звучи внушително. Шурк Ела ле свира мене и изкърца като мокра кожа, но дали беше от дрехите или от нещо друго не можа да се разбере. Бък отново се появи крепеше под нос, стъкмен от капак на кош. На него имаше две димящи глинени чаши. Излезе на покрива и като ги видя, се спря в Моля за извинение. Шуркелале, добре сте дошла. Ще желаете ли малко чай? Не става и глупак. А, та. Да. Колко несъобразително от моя страна. Простете. Бък се приближи с подноса. Техол взе чашата си, подуши я е и погледна на с слугата си, а той свира мене. Нямаме билки, господарю. Трябваше да импровизирам. С какво? Не прана вълна. Бък го погледна очудено. Много близко, вярно. Беше ми останала малко вълна. Прана обаче. Жълтата или сивата? Сивата. Е, значи е добре от пиглатка. Бива го. Да. Не се тровим, нали? Съвсем умерено, господарю. Има моменти, в които съжалявам, че съм умряла, каза Шуркелале. Този не е от тях. Двамата я изгледаха замислено и пак отпиха от чая. В идеалния случай щях да се окашлям, за да прикрия неловкостта, която изпитвам продължи тя. Но пък не мога да изпитвам повече неловкост, отколкото в нормалното си състояние. Освен това, окашлянето води до неприятни последствия. О, се луше, измислила помпа, успокоя Техо. Операцията няма да е а, ъъ, за деликатни души. Но все пак ще лъхаш на Рози. И как ще го постигне това? С Рози предполагам. Шурк повдигна тънката си вежда. Ще ме натъпчат със сухи цветя. Е, не навсякъде, разбира се. Един практичен въпрос, Техол Бедикт. Как се очаква от мен да се промъквам незабелязано, щом костите ми пукат на всяка стъпка? Добър въпрос. Съветвам те да го повдигнеш пред селуш. Наред с всичко останало, изглежда. Да продължи ли с описанието на имението на потенциалната ни жертва? Надявам се, че можем да се доверим на твоя слуга. Изключително отвърнате, Хол. Моля, продължи. Финат Джерон Еберит ще присъства на специалните удавения, а след като те приключат, ще е гост на светско събитие от Орудал Бризат. Консортът на нейно величество. Да? Веднъж го ограбих. Нима? И какво му отне? Девствеността му. Бяхме много млади. Е, той поне. Беше много преди да танцува в двореца и да привлече интереса на кралицата. Виж ти, интересна подробност. Ти ли беше истинската му любов? ако мога да задам такъв интимен въпрос. Единствената любов на Турудъл е към самия него. Както казах, той беше по-младият, а аз по-голямата. Разбира се, сега той е по-голям, което е любопитен факт. До някъде любопитен. Все едно, още тогава не липсваха мъже и жени, които да го ухажват. Допускам, че е вярвал, че завоеванието е негово. Идеалният грабеше в това жертвата така и да не разбере, че е била ограбена. Според мен Торудъл Бризат едва ли е съжалил за поражението си, отбеляза Бък. Все едно отвърна Шурк Елале и замълча. Няма нищо в този свят, което да не може да бъде откраднато. И с тази мисъл, Завихрила се като овчелой в стомасите ни е време да се поразходим с теб, драга шурк каза техол и остави чашата си. Много ли път имаме до Селуш? Ще го поразтеглим. Драги ми бък, благодаря за интересната и уникална напитка. Ще поразчистиш тука, нали? Ако ми остане време. Шурк се поколеба. Дали да сляза по стената и да тръгна след теб като сянка, Техол се намръщи. Само ако се налага. Можеш просто да дръпнеш тази качулка на главата си за повечко анонимност. Добре. Ще се срещнем в улицата, за да не ме види някой, че излизам от къща, в която изобщо не съм влизала. Още ли ме шпионират? Едва ли. Но винаги е добре да си предпазлив. Хубаво! Е, след малко ще се видим. Техол слезе по стълбата. Стаята вонеше, горещината от разпаленото огнище бе непоносима. Той бързо излезе, зави надясно вместо наляво и се озова при някогашните задни конюшни, затрупани с буклук и изхвърлена зидария, с заключени и дори направо зазидани врати. Шурк Елале се появи от сенките. Беше сдръпната над лицето качулка. Кажи ми нещо повече за тази селуш. Тръгнаха по единствения тесен проход към отсрещната улица. Стара позната на семейството на Бък балсаматорите и разните други, които се занимават с мъртъвци, и изглежда са си нещо като голямо семейство. Все си споделят разни техники за обработка на тялото. Сериозен занаят е, доколкото схващам. Биографията на един труп може да се разгърне от безброй подробности и да се прочете като свитък. Каква полза да му описваш недостатъците, щом лицето вече е мъртво? Патологично любопитство, предполагам. Или любопитна патология. Опитваш се да бъдеш смешен. Не бих си го и помислил, Шурк Елале. Взех при сърце предупрежденията ти за това. Опасен ми се струваш, Техолбедикт. И все пак ме привличаш като интелектуален бял нектар. Жадувам за напрежението. Което ще ми причини усилието да не ми стане прекалено смешно. Е, ако се луш успее с това, което възнамерява, рискът, свързан със смеха, ще отпадне и ще можеш да се кискаш колкото си щеш. Дори като жива, никога не съм се кискала. Не очаквам да го правя, след като вече съм умряла. Но това, което намекваш, буди разочарование. Освободили се напрежението, гаснат искрите. Вече ме е страх, че ще се депресирам. Това е рискът от постигането на всяко желание, каза мъдро Стигнаха до канала и продължиха по миризливия бряг. Съчувствам ти, Шуркелале. Горчивото последствие от успеха. Кажи ми какво знаеш за старата кула в забранения район зад двореца. Не много, освен, че немрящата ти приятелка пребивава там. Онова, момиче. Да. Нарекла съм я Кетъл. Тук пресичаме. Техол посочи тесния пешеходен мост. Тя важна ли е с нещо за тебе? Труден отговор. Може би. Може да се окаже, че с нещо е важна за всички ни, Техол Бедикт. Аха. И мога ли с нещо да бъда полезен в случая? Изненадваш ме. Винаги се старая да бъда изненадващ, Шурк Елале. Мъча се да разкрия. Биографията й. Струва ми се, че е важно. Старата кула като че ли е обладана от нещо. И тази обсебеност е свързана, общува с Кетъл. Изпитва отчаяна нужда. От какво? От човешка плът. Олеле. Във всеки случай, точно за това Джеро Небарик губи шпионите, които праща да те дебнат. Техол се закова на място. Моля. Кетъл ги убива. Черната скална стена се протягаше отвесно нагоре сред заревото. Теченията бушуваха по вълнистата и повърхност с несекваща ярост и всичко, което се вкопчваше в нея, за да устои да не го завлече кипящият поток, бетромаво, грубо и опорито. Огромни плетеници от острови Детрит, разбити и скупчени от невообразимите налягания, пълзяха по повърхността като мигриращо стадо левиятани, понесени от тъмна вода. Брис стоеше на равното, загледан в най-близката търкалеща се по течението грамада. Съзнаваше, че е свидетел на гледки, които никой смъртен никога не е съзирал тук, където естествените очи щяха да видят само тъмнина и където крехката плът спуснала се от повърхността далече горе, отдавна щеше да е смазана от налягането. И все пак стоеше тук и сетивата му бяха толкова реални, колкото ако бе в двореца беше с бронята си и дългият меч висеше на кръста му. Усещаше ледената вода и свирепия и напор някак отдалечено, но теченията не можеха да нарушат равновесието му, не можеха да го съборят. А студът не можеше да измучи силата от крайниците му. Вдиша дълбоко въздухът бе прохладен и влажен и разбра, че е в подземната зала на Цеданса. Щом го проумя, сърцето му се успокои и сетивата му се изостриха. Бог обитава това място и изглеждаше съвсем пригодно за обиталище на Бог. Първичен свят на сурова жестокост и на природни стихии, свят изпълнен с крайности. Пред очите му се затъркаля нова грамада от ломки и Брис успя да зърне между белите, подобни на скелети клони и нещо, което наподобяваше купове развито въже, плоски метални парчета, от чието ръбове се показваха бели филизи. Кълна се в блудния. Този метал е броня, а филизите са. Течението избута на носа и Брис видя нещо зад него. Неподвижни, грубовати очертания, издигащи се от равното. Тръгна към тях. Долмени! Беше невообразимо. Беше невъзможно равнината пред него да е познавала някога въздух, слънчева светлина и сухи ветрове. И тогава видя, че издигащите се монолити са от същата скала като равнината, всъщност бяха неотделима част от нея, издигаха се от плоското като здрави издатъци. Щом се приближи, видя, че повърхностите им са издълбани в непрекъсната плетеница, свързани глифове. Всичко шест долмена, подредени в груба редица. Спря пред най-близкия. Глифовете образуваха сребриста мрежа върху черния камък а в неравната повърхност под странните символи се забелязваха очертанията на фигура. С много крайници, издължена глава и изпъкнало чело над единствената очна кухина. Широката уста сякаш представляваше редица от издължени филизи с дълги тънки зъбци в краищата и беше затворена, а израстъците преплетени в бодлив низ. Шест многоставни ръце и два, а може би четири крака, едва различими във вълнистата повърхност на черния камък. Глифовете обгръщаха фигурата и Брис предположи, че са нещо като затворническа клетка, преграда, която възпира съществото да излезе на свобода. В издълбаните им жлебове сякаш течеше разтопено злато. Брис обиколи долмена и видя други фигури. Всичките различни цяло гъмжило от кошмарни, демонски чудовища. След като огледа добре, отиде при другия стърчащ камък. Същото. Четвъртият камък се оказа по-различен. Глифовете от едната страна се бяха разплели, сребро капеше от краищата им, а там, където трябваше да има фигура, се виждаше дълбока в оставена от грамадно изгърбено същество с треперещи пипала вместо крайници. Безмълвното му отсъствие беше смразяващо. Нещо беше излязло на воля, и Брис не мислеше, че е бог. Къде си, Майл? Твои слуги ли са това? Или твои пленници? Взря се в горната част на вдлъбнатината. Там отсъствието бе някак по-дълбоко. Душата му шепнеше за пустота. Майл си бе отишъл. Този свят бе оставен сам на тъмните огнени течения и стадата детрит. За друг си дошъл, нали? Брис се обърна рязко. На десетина крачки от него се извисяваше огромна фигура, облечена в броня. Черно патинирано желязо, наковано с зеленясали нитове грамаден шлем с набузници, спускащи се отвесно до челюста и укрепени около носа и при брадичката. Тесните прорези за очите бяха покрити с тънки сплетени железни брънки. Металната тъкан се спускаше под предпазителите и овисваше раздърпана и корава на раменете и на градника. Ставите на ръцете и краката бяха обрасли с миди, бледи водорасли, вкопчени в свръзките на бронята, се полюшваха от течението. Плочестите ръкавици от бляскаво сребро стискаха дворъчен меч с острие, широко почти педя. Тъпият връх на меча бе опрям в дъното. И от облечените в метал ръце строеше кръв. Ледариецът измъкна меча си и изведнъж мътните течения го задърпаха. Сякаш онова, което го правеше неуязвим за разрушителните сили на този дълбок свят, внезапно изчезна острието се люшкаше и огъваше от напора на водата. За да отбие оръжието в ръцете на гигантския войн, щеше да му трябва бързина и основната му тактика щеше да е отбягване. Ледерийската стомана на мече му нямаше да се прекърши при силно париране, но ръцете му сигурно. А теченията го блъскаха, мъчиха се да изтръгнат меча от ръката му. Никаква надежда нямаше, че ще може да се бие с това същество. Думите на война бяха на непозната реч, но Брис все пак ги разбра. Дали съм дошъл за друг? Не съм тук, за да освобождавам тези демони от магическите им клетки. Привидението пристъпи към него. Демони ли? Тук няма никакви демони. Само богове. Забравени богове. Нима мислиш, че кълбото от думи е затвор? Не зная какво да мисля. Не зная думите, които са написани. Силата е възпоминание. Силата е призив, щом стане безименен, Богът умира. Затова Майл предложи този дар. Това убежище. Боговете изчезват, лишени от имената си. Престъплението, което бе извършено тук, е неизмеримо. Заличаването на имената, обвързването с ново име, заробването. Неизмеримо е смъртни. В отговор бях сътворен аз, за да пазя останалите. Това е моят дълг. Мечът се надигна и войнат направи още една крачка напред. Някои бойци нанасяха невидима рана още преди да на оръжието. От тях като Аура се излъчваше заканата за смърт и тази рана пускаше кръв, отслабваше и воля и сила. Бриси преди се беше натъквал на мъже и жени с този вроден талант. И му беше отвръщал с насмешка. Стражът пред него излъчваше такава закана за смърт с осезаема сила. Нова тежка стъпка. Сила, не отстъпваща на кипящата вода. Изведнъж разбрал, Брис се усмихна. Свирепото течение спря вихара си. Бързината и ловкоста отново се вляха в него. Огромният меч посече водоравно. Брис отскочи назад, а върхът на меча му полетя напред и нагоре срещу единствената цел, която бе в обсега му. Ледерийската стомана се хлъзна между сребърните плочки на лявата ръкавица и се заби дълбоко. Един долмен зад тях изтрещя и скалата под нозете им се разтресе. Войнат се улюля, след което замахна с меча за посичащ удар отгоре. Бри се хвърли назад, превъртя се през рамо и се изправи отново на крака, при свит за атака. Мечът на война се беше забил дълбоко в базалта и се беше заклещил здраво. Брис притича напред, опря левия си крак зад стража, натисна с ръце гръдната броня и тласна. Без успех. Стражът остана прав, стиснал с две ръце заклещения меч. Брис се завъртя и удари с все сила с десния си лакът, защитеното с желязо лице. Болка избухна в ръката му, той залитна и бързо хвана меча с лявата си ръка. Дясната бързо изтръпваше. Войнат задърпа меча си да го изтръгне, но той не помръдна. Брис отново скочи напред и изрита с левия си бутуш стража на една педя надглезена. Древното желязо изпращя. Изпукаха кости. Войнат залитна, но се задържа прав. Стиснал заклещения меч. Брис бързо се отдръпна. Стига! Нямам никакво желание да убивам богове. Бронираният страж вдигна очи към него. Аз съм победен. Провалихме се. Ледериятсът го изгледа. Тази кръв, която капе от ръцете ти, да не е на останалите тук живи богове. Вече е малко. Могат ли да те изцелят? Не. Не ни остана нищо. Защо изтича кръвта? Какво става, щом свърши? Тя е сила. Отнема коража срещу теб, не успя. Очакваше се, че кръвта на убити врагове ще. Вече е все едно. Амайл. Можеш ли да получиш помощ от него? Не е идвал от хиляди години. Бри се намръщи. Курукан му беше казал да следва инстинктите си. Не му харесваше това, което бе станало тук. Бих помогнал. Бих ти дал от своята кръв. Не знаеш какво предлагаш, смъртни. Е, не смятам да умирам. Смятам да преживея това изпитание. Така става ли? Кръвта от умиращ или мъртъв враг има сила. Сравнена с кръвта от жив смъртен, тази сила е нищожна. Пак ти казвам, не знаеш какво предлагаш. Имам нещо на ум, страш. Може ли да се приближа? Безпомощни сме пред теб. Мечът ти няма да се измъкне от тук, дори с моята помощ. Готов съм да ти предложа своя не може да се прекърши, поне така са ми казвали. И наистина, никога не съм виждал ледерийска стомана да се чупи. Твоето дворъчно оръжие върши работа, само ако противникът ти се разтрепери от страх и това го направи тромав и бавен. Така изглежда май. Брис остана доволен от киселия му тон. Макар в признанията за поражение да нямаше самосъжаление, не му харесваше много да ги слуша хвана дългия меч за острието и го подаде от към Ефеса. Заповядай! Ако пусна ръцете си, ще падна. Едната стига. Стражът пусна едната си длан и сграбчи меча. В името на бездната, та той изобщо не тежи. Коването е тайно изкуство. Известно е само на моя народ няма да те подведа. С всички ли победени врагове се отнасяш по същия начин? Не. Само с онези, на които поначало не съм искал да навредя. Кажи ми, смъртни, смятат ли те за майстор на меча в твоя свят? Горе-долу. Брис смъкна кожената ръкавица от дясната си ръка и извади камата тая ръка още е изтръпнала, общо взето. Радвам се. Жалко, че не мога да кажа същото за лицето си. Брис сряза дланта си, кръвта разцъфна и течението я понесе. Той опря порязаната си ръка в лявата на война, тя все още стискаше забитото оръжие и усети как кръвта му се засмука между сребърните плочки. Ръката на война се изви и стисна неговата като менгиме. Мускулите се стегнаха и война започна да се изправя. Брис погледна надолу за миг и видя как потрошеният крак се оправя бързо на болезнени спазми. Изведнъж го обзе слабост. Пусни ръката ми, иначе ще умреш, каза войнат. Бриз кимна, отдръпна ръката си и се олюля. Ще оживееш ли? Надявам се, отвърна Брис. Виеше му се свят. Но преди да си ида, кажи имената им. Какво? Добра памет имам, страш. Повече заробване няма да има, поне докато съм жив. Аз ще се погрижа тези имена да не бъдат забравени и след това. Ние сме древни богове, смъртни. Рискуваш. Вие спечелихте мир, доколкото зависи от мен. Срещу тайст е доронези, които дойдоха преди да оковат един от ближните ви. Следващия път ще сте готови. Животът ми може да укрепи силата ви и дано да е достатъчно, за да устоите. Стражът се изправи в цял ръст. Ще стигне смъртни жертвата ти няма да бъде забравена. Имената Усещам, че Гасна Умът му се изпълни с думи, стътнеща лавина от имена и всяко от тях се жигоса в паметта му. Той закрещя под смазващата им тежест от неизброимите пластове на скръп, на мечти, на животи и смърти, на невообразими селения и цивилизации, рухнали в развалини и прах. Истории. Толкова много истории. О, скиталецо! Блудният да се смили над нас дано, какво си направил? Бриз примига, отвори очи и видя надвесеното над него сбръчкано лице на Курокан. Не можах да намеря Майл от Рони кралският защитник. Беше невероятно изтощен, едва можа да вдигне ръка към лицето си. Не ти е останала и капка кръв, финат разкажи ми какво се случи. Крепостите да ме прокълнат дано, истории без край. Открих какво са направили Тайст Едур, Цеда. Древен бог. Лишен от имената му, обвързан с ново. Сега служи на Едур. Очите на Курокан се присвиха зад дебелите лещи. Лишен от имената му. Съществено ли е, може би. Може ли да се намери някое от тези имена? Дали ще е добре да го изтръгнем от хватката на Ханан Мусак? Брис притвори очи. От всички имена, които вече се таяха в ума му. Дали някой от другите богове знаеше самоличността на ближния си? Може и да го открия, цеда. Но ще отнеме време. Връщаш се с тайни, финат Брис Бедикт. И само с шепа отговори. Седа въздъхна. Ще ти трябва време да се съвземеш, млади приятелю. Храна и вино, много. Можеш ли да станеш? Ще се опитам. Смиреният слуга бък крачеше по тъмната последна улица на Шерп, наречена така, защото горкият Шерп беше умрял тук преди няколко десетилетия. Бък го помнеше като неизменна част от този квартал. Стари почти сляп, Шерп непрестанно мърмореше за някакъв загадъчен древен натрошен алтар, отдавна изгубен в глината под улиците. По-конкретно точно под тази уличка. Трупът му бе намерен свит на кълбов един надраскан в глината кръг, сред боклуци и няколко плъха с прекършени вратове. Колкото и да беше странно, малцина бяха тези, които да се заинтересуват или да проявят достатъчно любопитство, за да потърсят обяснение. В края на крайщата по улиците и сметищата непрекъснато умираха хора. На бък старият шерп му липсваше, макар и след толкова години, но пък някои неща бяха невъзвратими. Беше го събудило драскане по плетената от тръстика Рогоска, която служеше за врата на скромното жилище на Техол. Оплескано скал момиченце му донесе спешна покана. Сега то ситнеше на няколко крачки по-напред и току поглеждаше през рамо, за да се увери, че го следва. След края на последната улица на Шерп имаше малка пресечка, която наляво отвеждаше до една яма, известна с името Петата на Блудния, но се беше превърнала в Буклукчийска яма, а надясно спираше след 15 на крачки пред една порутена къща с почти рухнал покрив. Детето поведе бък към тази развалина. Част от къщата беше оцеляла и сега се обитаваше от едно семейство. На реки, шест деца и баба, слезли от север, след като родителите на децата бяха издъхнали от труската треска нещо, което само по себе си представляваше глупава несправедливост, тъй като болестта взела името си от трус, града, в който се бе появила за първи път, се лекуваше лесно от всеки ледерийски лечител, стига да имаш достатъчно пари да си платиш. Бък не ги познаваше, но знаеше за тях, а и те на свой ред явно бяха чували за услугите, които е готов да предложи безплатно при известни обстоятелства. Малката ръчица се протегна, хвана го за китката и момичето го поведе през прага и по късия коридор Бък трябваше да се наведе под хлътналия таван. Още три крачки и се видя долната половина на друг вход, а зад него претъпкана стая, в която миришеше на смърт. Бък влезе. Поздравиха го с тихо мърморене и наведени глави. Очите му се спряха на неподвижното тяло, лежащо върху окървавена постелка в средата на стаята. След като го огледа за миг, той вдигна глава и потърси погледа на най-голямото дете, момиче, десетина годишно, макар че можеше и да е по-голямо, но залиняло от глада или пък по-малко и състарено преждевременно от същия този глад две големи сериозни очи срещнаха неговите. Къде я намерихте? Сама се прибра отвърна с вдървен глас момичето. Бък отново погледна мъртвата баба на пода. Откъде? От покрития площад. Така каза. Хеме, значи е говорила, преди животът да я напусне. Стисна зъби покритият площад беше на 200-300 крачки от тук. Необичайна воля трябваше да имала тази старица да измине цялото това разстояние с две смъртоносни рани от меч в гърдите. Искала е да го направи на всяка цена. За да ни каже кой е убил, да. А не просто да изчезне като толкова много окаяници и така да всели в душите ви призрака на самотата рана, която е по-добре да се спести на деца. И кой е той? Пресичала площада и се озовала на пътя на свита. Седем мъже и господаря им, всички въоръжени. Господарят бил кипнал от яд, нещо за това, че всичките му шпиони изчезвали. Баба ни се опитала да изпроси от него монета. Господарят изгубил ума си от яд и заповядал на пазачите си да я убият. И те го направили. Знае ли се кой е този господар? ще му видиш лицето на новите сечени монети. Аха! Бък коленичи до старицата, сложи ръка върху студеното сбръчкано чело и потърси някакви останки от живот. Урусан от клана на Бухала. Силата я е дошла от обич. Към внуците й. Отишла си е, но не е отишла далече. Вдигна глава и погледна в очите всяко от шесте деца. Чувам разместването на огромни камъни, скърцането на подаващ, отдавна затворен портал. Там има студена глина, но не я е стегнала. Бък вдиша дълбоко. Ще подготвя тази плът за нерекско погребение. Молим за благословията ти, промълви момичето. Бък очудено вдигна вежди. Моята благословие? Не съм нерек, нито съм жрец. Молим за благословията ти. Слугата се поколеба, после въздъхна. Що ми искате? Но ми кажете, как ще живеете сега? Сякаш в отговор, от към входа се чушум, а после в малката стая тромаво пристъпи огромен мъж и сякаш я изпълни изцяло. Беше млад, чертите му издаваха и тартеналска, и нарекска кръв. Малките очи се приковаха в тялото на Урусън и лицето му помръкна. А този кой е? Попита бък. Разместване на огромни камъни. Избутване на цели планини. Какво ли започва тук? Наш братовчет отвърна момичето. Очите му бяха ококорени и изпълнени с обожание и упование, щом погледнаха влезлия млад мъж. Работи на пристанището. Ун се казва. Ун, това е Бък. Подготвя мъртъвците. Гласът на Ун бе толкова нисък, че едва можеше да се чуе. Кой го направи това? О, Финат Джероне Берикт, неканен гост ще имаш на глупавия си кръвен пир. И нещо ми подсказва, че ще съжалиш. Селуш от вонящата къща беше висока и с пишни пропорции, но най-отличителният и белег беше косата й. 27 къси плитки гъста черна коса, штръкнали във всички посоки, всяка увита около забец от Еленов рок така, че беше извита и усукана по неповторим начин. Самата тя бе някъде между 35 и 50 годишна и тази неяснота бе плотна забележителния и талант да прикрива недостатъците си. Виолетови очи, получени с помощта на едно необикновено мастило, събирано от прешленести червей, живеещи дълбоко в пясъците на южните заливи, а устните й си оставаха пълни, сочни и червени благодарения на разредената змийска отрова, с която ги мажеше всяка сутрин когато застана пред Техол и Шурк Елале на прага на скромното си и носещо толкова неприятно име жилище, беше облякла плътно прилепнала коприна, с което поткани Техол въпреки вроденото му чувство за благоприличие да огледа зърната на гърдите и пот, златистата ласкавина, така че мина доста време, преди да вдигне глава и да види тревогата в очите й. Подранихте! Не ви очаквах. О! Много се изнервих ама наистина, техо. Би трябвало да си по-разумен и да не ме изненадваш така. Това ли е умрялата? Ако не бях, щях да съм в по-голяма беда, не мислите ли? Отвърна Шуркелале. Селуш пристъпи към нея и я огледа. Най-лошото балсамиране, което съм виждала. Не бях балсамирана. О, Възмутително. Как умря? Шурк повдигна безжизнена вежда. Всъщност, колко често клиентите ви отговарят на този въпрос? Селуш примига. Влизайте, щом трябва. Толкова рано. Скъпа, до полунощната камбана има по-малко от 200 мига отвърна кротко Техол. Точно така. Виж как ме накара да се изчервя. Хайде, влизайте бързо, трябва да затворя вратата. Насам! О, тези тъмни улици са толкова страшни! Е, миличка, дай да те огледам по-отблизо. Боя се, че слугата ми беше необичайно лаконичен. Изведнъж се наведе толкова близо, че носът ти почти допря устните на Шурк. Техол потръпна, но за щастие нито една от двете не забеляза. Удавила си се. Нима. В канала Квилас. Малко по-надолу от месарите на Уиндло, последния ден на някой летен месец. Кой? Месецът на странстващия. На пазача. На предателя. Добра печалба трябва да са навъртели у Индло тогава. Я ми кажи, хората пищят ли, като те видят? Понякога. И с мен е така. А правят ли ти комплименти за косата? Попита Шурк. Никога. Добре си бъбрим прекъсна ги при Пряно Техол, обаче не разполагаме с цялата нощ. Уви. Че защо? Разполагаме, разбира се, глупчо такъв прекъсна го Селуш. О, добре! Извинявай, все едно. Шурк е била жертва на удавенията и както се оказа на трайно проклятие. Винаги едно и също въздъхна Селуш, обърна се и отиде до дългата маса при задната стена на стаята. Шурк вървеше по петите й. Техол спомена за Рози. Рози ли? О, не, скъпа. Само дарчин и Пачули според мен. Но първо трябва да направим нещо с целия този мухъл и плесента в ноздрите ти. После от Улу. Какво? Попитаха в Хоршурки Техол. Живее в топлите извори в планините Блуроус. Завъртя се и изгледа очудено шурк. Женска тайна изненадана съм, че не си чувала за тях. Пропуски в образованието ми явно. Ами, утуло е едно малко мекотело животинче, което се храни през процеп, нещо като малка вертикална цепнатинка за уста. Кожата му е покрита с реснички които обикновено имат свойството да предават усещания. Тези реснички могат да се вкореняват в ципеста плът. Чакай малко прекъсна я слисано техол. Нали не намекваш, че? Повечето мъже не могат да схванат разликата, но усилва многократно удоволствието. Поне в това съм убедена. Никога не съм си вкарвала от улу, защото се настанява завинаги и има нужда от хеме, Постоянно подхранване. Колко често? Настойчиво попита Шурк и Техол долови в гласа и уместна тревога. Ежедневно. Но сетивата на Шурк са мъртви, как може да усети какво чувства това отуленце? Не са мъртви, Техол бедикт, само са приспани. Освен това, много скоро ресничките на отулу ще пронижат цялото и тяло и колкото по-здрав е организмът толкова по-блестяща и по-живаща е сияйната и плът. Разбирам. А мозъкът ми? Тези коренчета и там ли ще проникнат? Е, това не можем да го позволим, нали? Иначе ще трябва да изкараш остатъка от съществуването си в лигавене в гореща вана. Не, в мозъка ти ще вкараме отрова. Не съвсем истинска отрова, а извлек от едно дребно животинче, което обитава горещите извори заедно с Отуло. Въпросният извлек е неприятен за Отуло. Природата е нещо удивително, не мислите ли? Бъг едва се дотътри до къщата на господаря си. До разсъмване оставаше по-малко от час. Чувстваше се изцеден повече от благословията, която беше дал, отколкото от подготовката на трупа на старицата за погребението. Направи две крачки в стаята и спря. Шант седеше на пода, опряла гръб на отсрещната стена. Къде е кучият син, Бък? По работа. Макар да допускам, че ще се усъмниш. Цяла нощ не съм спал и не ставам за разговор, Шант. Изобщо не ми пука. Каква работа? Какво толкова трябва да прави точно когато целият останал свят спи? Шант, виш? Отговори ми. Бък отида до котлето на скарата на тогасналото вече огнище и гребна чаша от гъстия хладък чай. 12 пласта инвестиции, като подземни течения под основите подравят, но поглъщат всякакъв трус. Това са съществените опори на всяка економика, на тях стъпва всичко останало. Не може човек да се занимава с бизнес посред нощ. Не и с обичайния вид бизнес, да. Но във всичко това има опасности, шант. Заплахи. И трябва да сме готови да ги посрещнем. Все едно. Но ти какво правиш посред нощ без телохранителя си? Кой? Облала онята пак. В на Рисарх трябва да е. Или на Хеджун. Все едно не е в моето тази нощ. Редуваме си го. Бък я изгледа умислено, дописи чая и остави чашата на пода. Вярно ли е всичко това? Попита след малко Шант. За тези инвестиции. Да, защо не ни ги казва тези неща? Защото инвестициите ви трябва да си останат отделени, несвързани. Без никаква възможност за съпоставка. Така че следвайте точно указанията му. Рано или късно всичко ще се изясни. Мразя гениите. Естествено. Вярно, всичко изглежда объркващо. Но се свиква. А конструкции бък как върви? Съвсем прилично. Тя за какво е, между другото? Само за печелене на пари ли? Не. Целта е да се спечели договорът за Вечния дом. Шант го зяпна. Защо? Бък отвърна само с усмивка. Дезинфекция, избелване, остъргване и сресване. Ароматни масла, втрити в дрехите и кожата. Консервиращи масла, втрити навсякъде другаде. Лъскане на очи, нос, уши и уста. Накрая дойде ред за помпата. В който момент техол се изниза навън да подиша чист въздух. Небето на изток избледняваше, по-неразумните граждани вече се бяха събудили и излизаха по улиците. Тропот на коли по калдарамите някъде изкокорига петел и жизнерадостната му песен внезапно замлъкна, последвана от радостен лай на псе. Чу стъпки зад себе си. Спряха в дясно. Още си тука. О, помощникът на Селуши. И как се чувстваш в това ужасно утро, падерант? Колкото и учтив да беше въпросът на Техол, вечно киселото лице на стареца се смачка още повече. Как се чувствам? Недоспал. Така се чувствам, проклето влечу го такова. Още ли са вътре? Загубена кауза, мене ако питаш. Загубена. Също като тебе, Техол Бедикт. Познавах майка ти какво щеше да каже, ако те видеше сега. Познаваше трупай, стар глупак такъв. Преди изобщо не се бяхте срещали. Мислиш, че не ми е разказала всичко за себе си ли? Мислиш, че не мога да видя каквото има да се видели, душата отвътре оформя плата. О, разказа ми тя, и още как? Техол повдигна очудено вежда. Душата отвътре оформя плата, изгледа сбръчканото, със сухрено и намръщено лице на стареца богове. Е, уязвих те, нали? Тъйде. Така става, като не оставят свестния човек да подреме. Малко глинено гърне се пръсна на камъните между тях, придружено от сърдит вик от прозореца на отсрещната сграда. Видя ли? Изрева падерант и скри главата си с ръце, макар и са закъснение. Съседите ни намразиха. Ама ти не живееш тука, нали? Хайде по-кротко. Само те попитах как се чувстваш тази сутрин, ако си забравил. Отговорът ти трябваше да е също толкова глупав и безсмислен. Ако бях искал да ми изреждаш всичките си незгоди. Ами не го исках. Кой ще го иска? Очакваше се най-обикновена, безвредна учтивост, падерант. Не мръсни обиди. Така ли било? Мяс от къде да знам? Я ела. Наблизо има едно място, дето правят страшни си миди. И чай от ръждивец, дето може и мъртвец да събуди. Тръгнаха по улицата. Опитвал ли си го? Попитате Хол. Кое? Събуждането на мъртъвци с чай от ръждивец трябва да действа. Но не действа. Но трябва. Сърцето ти блъска два пъти по-бързо и те кара да избълваш всичко от стомаха си. Нямам търпение. Докато не му свикнеш. И освен това е страхотен трепач на боболечки. Само го плиснеш на пода и пръщи. Повече какво да ти го препоръчвам. Повечето хора пушат ръждивец, не го пият. Варварите А, ей гона! Ти черпиш, нали? С какво? Тогава минава на сметката на селуш. Ще го платиш към нея. Става. Шурк Елале застана пред високото сребърно огледало. Инстинктът я накара първо да оцени за миг всичкото това сребро, преди да съсредоточи погледа си върху образа в него. Кожата й изглеждаше здрава и бяла, буските румени и изпълнени с живец. Косата й беше чиста и подрязана за първи път от толкова години и ухаеше леко на масло от пачули. Бялото на очите й беше чисто с влажен блясък. Изгнилото й облекло от кожи и лен бе заменено от черна коприна под късия жакет от телешка кожа. Нов колан, гамаши от щавена кожа и високи бутуши. Кожени ръкавици. Приличам на курва, но не и е на стара курва, нали? Отвърна се луш. Вярно. Взимам ти парите и те убивам. Така изглеждам. Много мъже ще се хванат на това. Да ги убият. Абсолютно. Все едно, доколкото разбрах, професията ти не е била такава. Макар да допускам, че си склонна да опиташ нещо ново. Как се чувства от улото, впрочем? Гладно. Не мога ли да го храня с нещо? Хеме, друго. Всичко е в експеримента отвърна се луш и очите й блеснаха. Някои коментари не заслужават отговор, помисли си немрящата. Стегна мускулите, нужни, за да вдиша отдавна бяха отвикнали и се стори странно, като изпита смътното все още усещане как въздухът се хлъзга през гърлото и изпълва гърдите й. След изпомпването й бяха влели някои неща. Дъхът ти ухаеше на канела и смирна. Все пак по-добре от доскорошната воня на речна тиня. Работата ти е приемлива. Е, успокой ме. Вече е почти сутрин и умирам от глад. Дали да не те изпробваме, мила? Допускам, че помощникът ми и Техол са в местното заведение и закусват. Хайде да идем при тях. Мислех, че няма да мога да ям и да пие. Да, така е. Но можеш да се изфукаш и да пофлиртуваш, нали? Шуркия зяпна. Селуш се усмихна, изпърха с клепачи и въздъхна. Къде ми е шалът? Курукан беше излязъл и се върна с двама помощници, които пренесоха бриз в покоите на Цеда, положиха го на една скамейка и го отрупаха с всевъзможни напитки и храна. Все пак се съвземаше бавно, лежеше на гръб, с глава, отпусната на меката възглавница, когато двукрилата врата се отвори и влезе първият Евнух Нифадас. Погледна го и малките му очички лъснаха. Кралски защитник, достатъчно добре ли сте вече за среща с краля? Ще дойде всеки момент. Брис се надигна с усилие. Лошо. За жалост, в момента съм неспособен да си поема отговорностите. Това да не ви притеснява, Финат. Кралят просто иска да се увери, че ще се възстановите след тежкото изпитание. В този случай Езгара Дисканар е мотивиран от искрена загриженост. Лежете си, лежете си. Никога не съм ви виждал толкова блед. Нещо е пило от кръвта му, каза Корукан. Но не иска да ми каже какво е било. Нифадас нацупи устни и погледна отново Брис. Не мога да си представя, че един бог ще направи такова нещо. Майл не беше там, първият внух отвърна Брис. Тайст Едор са намерили нещо друго и са го принудили да им служи. Можеш ли да ни кажеш какво е то? Някакъв забравен бог. Но нищо повече не знам. Не знам нито естеството му, нито пълния размер на могъществото му. Стар е. По-стар от самия океан. Онова, което го е почитало, не е било от човешкия вид. От към прага се чу глас. Винаги съм толкова нехаен към най-ценните неща, които притежавам. Макар блудният да ми е спестявал до сега най-жестоките последствия от това нехайство, за което съм благодарен. Курукан и Нифадас се поклониха дълбоко, що ме Дисканар пристъпи в стаята. Макар кралят да беше прехвърлил 60-те, лицето му си оставаше удивително младежко. Беше среден на ръст, слаби жестовете му издаваха трескава и сякаш неизтощима енергия. Лицевите му кости бяха изпъкнали и малко асиметрични, резултат от детинско премеждие при езда на своенравен кон. Коста на дясната скула и очната дъга бяха по-сплескани и високи от тези на лявата страна, от което лявото му око бе по-голямо и по-закръглено. Неуправляемо око, което имаше свойството да шари безразборно, когато се случеше езгара да е раздразнен или уморен. Лечителите можеха да отстранят този недък, но кралят бе забранил още като дете си беше опърничев и упорит, а външният вид не го притесняваше ни най-малко. Друго доказателство за това беше скромното му облекло, подходящо по-скоро за обикновен гражданин, излязал на пазара, нежели за крал. Макар и е легнал, Брис успя да почете височайшия си посетител с лек поклон. Моля за извинение, Ваше Величество. Не е нужно, Финат прекъсна го е сгара дисканар и махна с ръка. Всъщност аз съм този, който трябва да ти се извини. За неприятните задачи, които те отклониха от официалните ти задължения. Злоупотребих жестоко зверността ти, млади ми защитнико. И ти пострада от това. Ще се оправя, ваше величество. Езгара се усмихна, погледна другите двама в стаята и каза. Каква унила среща, нали? Би трябвало да сме благодарни, че прескъпата ми съпруга лежи бездиханна под изтощения си консорт, тъй, щото дори най-верните и шпиони не смеят да влязат, за да се съобщят за срещата ни. Да се надяваме, че когато това най-сетне се случи, ще е твърде късно. Кралю заговори ни Фадас, аз трябва да напусна първи с ваше позволение. Часът на заминаването ми от града наближава, а все още не съм се подготвил напълно. Кривата усмивка на изгара стана по-широка. Първи евнух, вашето усърдие в подобни неща е легендарно, което ме кара да съм скептичен към твърденията ви. Все едно, имате позволението ми, макар и само за да можете да се погрижите вашите шпиони да разберат точно кога нейните шпиони ще направят донесението си, тъй че те от своя страна да могат да донесат на вас, а вие от своя страна на мен. Макар че какво точно ще правя с това знание, несъмнено ще ми обегне предвид това, че събитието, предизвикало цялото това пърхане с донасенията, не е нищо друго, освен същото, което става точно сега, в тази стая. Нифадас се поклони. Никой не може да се оттегли от този безкраен танц, както добре знаете. Усмивката на краля се стегна. Да, знам го добре, първи е внух. Хайде, свободен сте. Штомни Фадас излезе, кралят се обърна към Курукан. Седа, канцлерът упорства в настояванията си финат Джерон Еберикт да не бъде включен в делегацията. Аргументите му са убедителни. Той се страхува за живота на вашия син, Ваше Величество. Задръжките на Финада дотолкова ли са отслабнали, че би могъл наистина да убие наследника ми? Надявам се, че не, Ваше Величество. Смятате ли, че синът ми разбира риска и поради това ще действа сдържано и с доблест? Принц Квилас е предупреден за опасностите, Ваше Величество предпазливо отвърна Курукан. Събрал е около себе си най-доверените си телохранители под командата на Морох Неват. Очевидно Морох е сигурен във възможностите си да се справи с задачата по опазването живота на принца. При тези думи Езгара се обърна и питащият му поглед се прикова в бриз. Морох е изключително опитен, Ваше величество каза след кратък размисъл Бедикт: Обеден съм, че ще постави цяла редица слуги пред принца да опитват храната и магове с гъмжило от прегради. За последното мога да потвърдя: Ваше величество намеси се Курукан. Лиших се от много опитни ученици по заповед на кралицата. Значи търсим равновесие в заплахата и разчитаме на благоразумието на играчите, каза Езгара Дисканар. Но ако някоя страна се реши на инициатива, сценарият ще се разкрие бързо. Така е, Ваше Величество. Финат Бриз Бедикт, смятате ли, че Морохневат е в състояние да посъветва за сдържаност? Обеден съм, Ваше Величество. Остава открит въпросът дали синът ми ще е в състояние да приеме съвета въздъх на езгара. Нито Цеда, нито Бриз отвърнаха на това. Кралят ги изгледа продължително, след което отново насочи вниманието си към Брис. Очаквам с нетърпение да се върнете към задълженията си, защитник и съм облегчен, че се съвземате бързо от приключенията си. После си тръгна. На прага обаче спря и каза без да се обръща. Мисля, че Джерон Еберикт ще трябва да понамали антуража си. Един от слугите на Курокан притвори вратата отвън и двамата останаха сами. Цеда погледна Брис и вдигна рамене. Ако можеше да съществува безсмъртна добродетел, подхвърли Брис. Нашият крал щеше да е Бог довърши. Курокан и кимна. И на това залагаме живота си. Лещите му блеснаха от отразената светлина. Любопитно наблюдение точно сега. Дълбоко-дълновидно, мисля. Бризбедикт, ще ми кажете ли нещо повече за пътуването си? Само това, че се постарах да поправя една злина и че вследствие на това Тайст Едор няма да могат да обвържат друг от забравените богове. Значи сте свършили нещо изключително ценно. Надявам се. Какво казват вещиците на пазара? Краят на света се известява с една добра дума. Брис потръпна. Разбира се, продължи от седа, те използват това само като повод да разкарат досадните любопитковци. Те казват и нещо друго, седа промълви Брис. Истината се крие в безцветни дрехи. Но не същите вещици, нали? Иначе всички те щяха да са най-големите лъжци в света на смъртните. Брис се усмихна, това беше шега но усети в устата си вкус на пепел и сърцето му се сви от първия шепот на страха. Ти виждаш само плът. В изваяните шарки са шили всеки танц. В рисунъка на буйно възкресение, надните земни ритуала, живота ни окичен. С драгоценност. Сякаш без опора, стоим пред натежалите. От пиршества трапези и само гоблените натежали, с простите дела зовътни и нашият купнеж зувеги, тъй както само плът, издута от кръвта, би закупняла. За нещо повече от сляпата потреба. Но моят взор лишен е от тази благодат. Аз виждам костите и призрачното им движение. Да, костите са робите и те в такават. Най-здравата опора на света под тебе с всяка твоя стъпка. Робите презрени. Фишер -кел Тат. Аквитор Серен Педак гледаше играещите си сред свещените дървета деца. Сенките, сгърчени в черната кора на стволовете, обкръжаваха децата в хаотичния си вихър, ала те сякаш оставаха напълно безразлични. По някаква неизразима причина тази близост и се струваше ужасяваща. Преди години бе гледала как млади нереки си играят сред разпръснатите кости на предците си и това я бе потресло повече от всяко бойно поле, през което бе минавала. Сегашната гледка отекваше в душата и по същия начин. Беше тук, в селото на краля Магиосник и сред човешкото гъмжило, сред всички тези движещи се фигури и кънтящи в мъгливия въздух гласове, се чувстваше изгубена и сама. Около свещената дъбрава обикаляше широка тъпка на пътека, калта бе покрита сивици ивици на дървесна кора, а върху тях бяха наредени дебели дънери, грубо издялани за скамейки. На една от тях, на десетина крачки вляво от серен, седеше хул Бедикт, опрял лакти на коленете си, отпуснал глава на дланите си и забил поглед в земята. От доста време нито той, нито тя бяха проговорили и в това взаимно мълчание отекваше смътният повей на тъга. Тайст Едор не обръщаха внимание на двамата ледери. Бяха им осигурили покрив, както и на Бурук Бледия. Първата им среща с краля Магиосник щеше да е тази нощ, макар да бяха тук вече от пет дни. Обикновено трябваше да се чака до ден-два. Явно беше, че с това безпредседентно забавяне Ханан Мосак иска да им втълпи нещо. Още по-злокобно предупреждение можеше да се види в мнозината Едор от други племена, дошли в селото. Освен местните хироти, беше видяла Арапай, Меруди, Бенеда и Соланта. Денрата, които обитаваха най-северните покрайнини на Едор, бяха прословути с наохотата си да напускат земите си. При все това фактът, че племената са обединени, не можеше да е по-очебиен и тази истина, която тя знаеше само на думи, сега получаваше смразяващо потвърждение. Старата слабост от това, че са разделени и в непрекъсната взаимна връжда, вече я нямаше. Всичко се бе променило. Нареките бяха издърпали фургоните близо до подслона им и сега седяха между тях при свити страх ги беше да пристъпят в селото. Тайст Едор имаха навика да гледат през тези, които смятат за по-ниши същества. Това по някакъв начин плашеше нареките, все едно, че безразличието на Едор можеше да навреди на самото им съществуване. Те сякаш се бяха съсухрили, не слушаха увещанията на Бурук и не искаха дори да се хранят. Серен бе отишла да потърси Хул с надеждата, че ще го убеди да поговори с тях. Когато го намери, започна да се чуди дали и той не е прихванал нещо от изнервящия покров, спуснал се върху на реките. Хулбедикт изглеждаше състарен, все едно е изтърпял пътуването на ужасна цена и го чака още по-тежко бреме. Сега Серен педак обърна гръб на играещите деца и закрачи към седналия на дългата скамейка Хул. Вярно, Мъжете бързо и упорито вдигаха вътрешните си прегради, но повече не можеше да се търпи. Нереките ще измрат от глад, ако не направиш нещо. Не последва никакъв знак, че я е чул. Чудесно сопна се тя. Какво толкова значат няколко нареки повече в уема на жертвите ти? Искаше да предизвика гняв. Ярост. Искаше да го нарани с това, макар и само за да потвърди, че в жилите му тече все още кръв. Но при злобните й думи той само вдигна глава и, и се усмихна кротко. Серен педак. Нереките очакват приемане от Тайст Едор, също като нас, макар че ние, ледериите, сме много по-нечувствителни за духовното страдание, което Едор искат да изпитаме. Дебела ни е кожата, така да се каже защото сме се вторачили в своята неминуема предопределеност, отвърна тя. И какво от това? Дълго време си мислех заговори той и усмивката му повехна, че дебелината на нашата. Броня е само иллюзия. Надутост и самодоволна арогантност, прикриваща дълбоко в ни колебания. Че живеем в непрекъсната криза и че самозаявената ни предопределеност носи хиляди маски, които не прилягат истински на. Как биха могли, хулбедикт, след като са моделирани за съвършенство? Той вдигна рамене, наведе глава и се загледа в дланите си. Но в повечето отношения бронята ни наистина е дебела, неподатлива на нюансите, сляпа за изтънченото. Поради това винаги сме толкова подозрителни спрямо притворни неща, особено когато се изразят от чужди, от външни. И ние си имаме своите коварства. Обрисувани като някакви вървящи слепешката глупци. И сме точно такива, в много отношения отвърна той. О, да, виждаме целите си съвсем ясно. Но пренебрегваме факта, че всяка стъпка, която правим към тях, прекършва някого някъде. Дори наши сънародници. Да, точно това е. Стана и Серен Педак за пореден път се стъписа от толовището му. Огромен. Пречупен мъж. Ще се постарая да облегча тързанията на нереките. Добре. Серен затвори очи и заслуша отдалечаващите се стъпки на хул. Добре. После тръгна към селото по главната улица и през моста, Водещ през портите във вътрешната част, където бяха жилищата на благородните хироти. След тях в самия център бе домът на Ханан Мосак. Тя спря на широкия площад зад палисадата около дългата къща. Деца не се мяркаха, само роби, улисани в черната си къщ на работа и шепа войни, упражняващи се с оръжие. Никой не обръщаше внимание на аквитора, поне външно. Макар да беше сигурна, че наблюдават зорко всяка нейна стъпка. Двама роби ледери минаха покрай нея, носеха огромна мрежа, пълна с миди. Серен ги спря. Искам да говоря с някоя матрона Едур. Тя иде да насам, отвърна единият, без да я погледне. Серен се обърна. Жената Едур, която крачеше към нея, бе заобиколена от прислужници. Изглеждаше млада, но всъщност нямаше как да се разбере. Привлекателна, но това само по себе си не беше необичайно. Беше облечена в дълъг халат, вълната беше боядисана в среднощно синьо, с шарки от златни нишки и брокат по ръкавите. Дългата и права кафява коса не беше вързана. Аквитор, изгубихте ли се? Попита тя на речта на Едор. Не, Искам да поговоря с вас от името на нереките. Тънките вежди се извиха над сърцевидното лице. С мен. Седор отвърна серен. Аха. И какво желаете да кажете? Докато Тайст Едор не благоволят официално да предложат на нереките гостоприемството си, те гладуват и изпитват духовно тързание. Моля ви да проявите милост към тях. Обедена съм, че това е просто недоглеждане, а квитор. Нали, аудиенцията ви с краля Магиосник ще се състои тази нощ? Да. Но това не е гаранция, че ще бъдем официално обявени за ваши гости. Нали? Настоявате за специално отношение. Не за нас. За нереките. Жената я изгледа продължително. Кажете ми, ако благоволите, кои са и какво представляват тези нереки. Изтекоха няколко мига, докато Серен се мъчеше да се приспособи към тази неочаквана арогантност. Неочаквана, но общо взето не и изненадваща, тя просто се беше подала на собствените си предположения. Явно не само ледериите бяха податливи на своите мании, както и на своята арогантност. Моля, миледи. Казвам се Маен. Моля, Майен. Нареките са слуги на Бурук Бледия. Статутът им е подобен на вашите роби. Те са от племе, асимилирано преди време от ледер, и сега работят, за да изплатят дълга си. Нима присъединяването към ледер налага дълг. Серен при свючи. Непряк, не само по себе си, Маен. Имаше особени обстоятелства. Да, разбира се, винаги има, нали? Жената Едур притисна пръст към устните си, след което сякаш взе решение. Що ме така, заведете ме при тези нереки, Аквитор. Моля. Веднага ли? Да? Колкото по-скоро се успокоят духовете им, толкова по-добре. Или съм ви разбрала погрешно? Не сте. Предполагам, че благословията на който и да е дур ще е достатъчна за жалките ви слуги. А и не виждам как би могла да повлияе на отношенията на краля магиосник с вас. Всъщност сигурна съм, че няма да им въздейства. Майен се обърна към една от рубините си ледерийки. Перната вещице съобщи, моля те, на ценгар, че ще се позабавя, но я увери, че няма да е задълго. Младата жена се поклони и затича към къщата. Серен се вторачи за миг след нея. Майен, ако мога да попитам, кой е дал това име? Перната вещица ли? Ледерийско е, нали? Ледерите, родени като роби при нас, получават майчините си имена. Или бабините, според практиката на расата ви. Не съм се замисляла много. Защо? Серен свира не. Просто името е много старо. Не съм чувала да се използва има го само в хрониките. Е, да тръгваме ли, Аквитор? Одинас седеше на ниското три крако столче до входа и стържеше люспи от коша с сушена риба. Ръцете му бяха мокри, зачервени и напукани от солта. Видял беше пристигането на аквитора, последвано от отклонението на Майен, а сега и приближаващата се с огрижено лице перната вещица. Длъжнико, урод вътре ли е? Попита го рязко тя. Да, но трябва да изчакаш. Защо? Разговаря с знатните вдовици. Вътре са вече от доста време. И не, не знам какво ги притеснява. И си въобразяваш, че щях да те попитам как са сънищата ти, перната вещице. Тя пребледня и се огледа, сякаш търсеше друго място, където да изчака. Но беше зарасил лек дъжд, а под страхите и двамата бяха на сушина. Нищо не знаеш за сънищата ми, длъжнико. Как така? В тях всяка нощ идваш при мен. Говорим си. Спорим. Ти искаш отговори от мен. Проклинаш погледа в очите ми, а накрая все бягаш. Тя не пожела да срещне погледа му. Не може да си там. В ума ми ти си нищо за мен. Ние сме падналите, перната вещице. Ти, аз, призраците. Всички ние. Ние сме прахът, завихрил се около глезените им, докато те крачат напред в славата си. След време може да се вдигнем под несекващите им стъпки и да ги задавим, но това ще е жалко отмъщение, не мислиш ли? Напоследък не говориш като преди, Один аз. Вече не знам кой говори чрез тебе. Той заби очи в полепналите си слюспи ръце. И как да отговоря на това? Дали съм си останал непроменен? Едва ли? Но означава ли това, че промените не са мои? Бих се заради тебе с бялата врана, перната вещице. Изтръгнахте от ногтите й, а ти само ме кълнеш. Смяташ, че трябва да съм ти благодарна, защото ти дължа живота си. Той примижа, но успя да се усмихне и отново вдигна очи. Уловия, че го гледа съсредоточено, макар че тя веднага извърна глава. А, разбирам. Разбрала си, че си. Влъжничка. На мен. Грешиш и съска му тя. Урут щеше да ме спаси. Ти не направи нищо, само се направи на глупак. Тя закъсня много, перната вещице. А ти настоятелно продължаваш да ме наричаш длъжник, сякаш ако го повтаряш достатъчно често, това ще смъкне. Млъкни. Нищо общо не искам да имам с теб. Нямаш избор, макар че ако го изречеш по-високо, главите и на двама ни ще кацнат на колове пред стените. Какво поиска аквиторът от Майен? Тя потръпна нервно, поколеба се, но отвърна. Да каже добре дошли на нереките. Те умират. Одина аз поклати глава. Този дар може да го даде само кралят магиосник. И аз така мислех. Но Майен се предложи вместо него. Той я изгледа изумено. Сериозно, да не си изгубила ума. По-тихо, глупако, пърнатата вещица приседна срещу него. Предстоящият брак я е замаял главата. Въобразява си, че е кралица и е станала непоносима. А сега ще ходи и на реките да благославя. Да благославя. Сама го каза, да. Мисля, че даже и аквиторът си изуми. Аквитурът е серен педак, нали? Пернатата вещица кимна. Помълчаха, после один аз попита. Какво би постигнало едно такова благославяне според теб? Сигурно нищо. Нереките са прекършен народ. Боговете им са мъртви, духовете на предците им са се разпръснали. О, някой и друг призрак би могъл да се привлече на новоосветеното място. Благословията на Едор може да направи това. Да освети място. Може би. Не знам, но може да има обвързване. На съдби. Зависи доколко е чиста кръвта на Майен. От всичко, което я чака в живота, от това дали е, махна сърдито с ръка и млъкна. От това дали е вдовица. Но как може да има съмнение в това? Тя все още е неумъжена, а Едор никога не нарушава тези правила. Двамата степ не сме си говорили, речи Одинс. Казах ти, че трябва да почакаш, защото съм длъжен. Не си имала основание да смяташ, че съобщението от май е неспешно. Ние сме Роби, перната вещице. Не разсъждаваме. А за Едор и обичаите им не знаем почти нищо. Най-сетне го погледна в очите. Да. Тази нощ Ханан Мосак ще се срещне с ледерите. Знам. Бурук Бледия. Серен педак. Хулбедикт. Одина аз се усмихна криво. Ако благоволиш, в чий нозе ще бъдат хвърлени плочките, перната вещице. От тези тримата ли? Блудния знае, уди нас. Като че ли усети, че е помекнала към него и се изправи. Ще постоя ей там. Ще почакам. Каниш се да ги хвърлиш тази нощ, нали? Тя кимна отсечено в отговор и се отдалечи под стрехите, само на педя от усилилия се дъжд, а один аз отново се залови с чистенето на рибата. И се замисли на това, което бе казал преди малко. Падналите. Чудно, кой ли върви по дирите ни? Ние, забравените, отхвърлените, нищите. Когато пътят е провал, никой никога не тръгва драговолно по него. Падналите. Защо плаче сърцето ми за тях? Не за тях, а за нас, защото и аз се броя сред тях. Роби, крепостници, безименни селяци и ратай, размитите лица в тълпата, само едно петно в памета, тътрещи се нозе по страничните друмища на историята, може ли човек да се спре да се обърне през рамо, да присвие очи и да прониже мрака и да види падналите. Може ли човек изобщо да види падналите? И ако да, какво чувство ще изпита? По бузите му се стичаха сълзи и капеха по отцапаните му ръце. Знаеше отговора на този въпрос, отговор остър като нож и забит дълбоко. И този отговор беше признание. Що майен си отиде, Хул Бедикт се приближи до серен педак. На реките зад тях говореха на майчиния си език бързи и груби слова, изпълнени с неверие. Дъждът съскаше в огнищата. Не беше длъжна да го прави. Не беше съгласи се серен. Все пак не съм много сигурна какво се случи току-що. В края на крайщата бяха само думи. Нали? Тя не ги обяви за гости, серен. Тя благослови идването им. Аквитурът хвърли поглед към нереките и се намръщи, като видя за червените им изнервени лица, за какво си говорят. Това е старият диалект. Долавям керванджийски думи, които разбирам, но повечето не. Не знаех, че нереките имат два езика. Името им се споменава в хрониките за първите заселничество от Върнахул. Те са земният народ. Територията им е обхващала целия юг. Нереки са наблюдавали приближаването на първите кораби. Нереки са дошли да поздравят първите ледери, стъпили на този континент. Нереки са търгували с тях, учили са колонизаторите как да живеят на тази земя, давали са им церове против треската. Те са тук от много, много време. Два езика ли? Изненадан съм, че не са хиляда. Хеме, отрони серен педак. Поне се оживиха. Ще ядат, ще правят каквото им нареди бурук. Да. Но долавям от тях нов страх, не онзи, който ги обездвижваше, но източник на тревожни мисли. Изглежда, дори и те не разбират пълното значение на тази благословие. Тази земя никога не е била тяхна, нали? Не знам. Едор определено твърдят, че винаги са били тука, още от времето, когато ледовете за първи път са се отдръпнали от света. О, да! Бях забравила. Странните им митове за сътворението. Гущери – Дракони и е Лед, Бог Крал и измяната срещу Него. Видя, че се е вторачил в нея. Какво има, хул? Как можеш да знаеш тези неща? Години минаха, откакто Бинадас Сенгар ми разказа за това, и то като тържествен дар, след обвързването ни. Серен примигна. Ами, чула съм го някъде. Свирамене и избърса капките дъжд от лицето си. Всеки си има някакъв мит за сътворението. Безмислици обикновено. Или действителни спомени, но объркани и задръстени с магии и чудеса. Станала сте изненадващо пренебрежителна, Аквитор. А не реките в какво вярват че са родени от една единствена майка преди безброй поколение. Тя откраднала огъня и вървяла през времето да търси онова, което ще отвърне на нуждата, която я поглъщала макар така и да не можела да разбере естеството на тази нужда. Веднъж поела в себе си свято семе и така родила първото си дете момиче. Външно продължи той това дете почти по нищо не се отличавало от майка си, защото светостта била скрита и така си остава и до ден днешен. Сред нереките, които са потомците на това дете. И с това нереките обясняват странния си патриархат. Може би съгласи се Хул. Макар че женската линия се смята за най-чиста. А майката на тази първа майка има ли име? А, значи забеляза объркващото смесване на двете все едно, че са по-скоро роли, отколкото отделни персонажи. Девица, майка и баба – прогресия във времето. С незачитането на съпружеската рубия. Мъдрост избояла като цвете върху тор. Той я изгледа с присвити очи. Все едно, тя е известна под много близки имена, което също намеква за един персонаж. Ирес на Ирес, Ирес Ал. И това е в сърцевината на древния култ на нереките. Беше Серен Педак. Забравяш, културата им е унищожена. Културите могат да умират. Хул. Но хората продължават да живеят и това, което носят в себе си, са семената на прераждането. Заблуда Серен Педак. Онова, което би могло да се роди от тях, ще е изопачено. Слабо. Жалко. Дори камъкът се променя. Нищо не може да стои на място. Но бихме искали. Нали? О, да, говорим за прогрес, но онова, което всъщност желаем, е съхраняването на настоящето. С неговите привидно вечни крайности, салчните му апетити. Все едни и същи правила. Все същата игра. Серен педак вдигна рамене. Обсъждахме нареките. Една знатна жена от Хирот Тайст Едур току-що ги благослови. Преди дори да е изречено официалното благопожелание за добре дошли към нас, тя повдигна вежди. Смяташ, че е поредното прикрито оскърбление към ледериите, предизвикано от самия Ханан Мосак. Ху, мислят, че този път въображението те надви. Мисли каквото искаш. Тя му обърна гръб. Мисля да се поразходя. Уруд беше причакала майен при моста. Думите, които си размениха, бяха кратки и привидно спокойни, поне доколкото можа да види Одинас от мястото си пред къщата. След като бе донесла съобщението на господарката си, Пернатата вещица бе тръгнала след Урут и се бе задържала на десетина крачки от двете жени, макар и не толкова далече, че да не може да ги подслуша. След това Уруд и Майен се бяха приближили рубините вървяха по петите им. Одина аз чу тихия смях. Трепна и се свина три кракото столче. Млъкни, чезнещ. Има селения. Мъртви робе зашепна призракът, където спомените ваят за брава и творят от векове от давнашни свят, също толкова истински като този. Така времето бива надвито. Смъртта бива отречена. И понякога, один аз длъжнико, някое такова селение вълните го донасят близо. Много близо, стига, моля те. Не ме интересуват глупавите ти гатанки. Нима не искаш да видиш онова, което виждам аз. Точно сега. Дали да пратя булото на сянката да се плъзне над очите ти и да разболи гледки от невидимо минало? Не сега. Твърде късно. Пред очите на роба се разтвориха пластове, тънки като паяжина, а селото наоколо сякаш се присви и отдръпна, замъглено и безцветно под яростната атака. Одина аз се напрегна да съсредоточи взора си. Широкият площад беше изчезнал, заменен с високи дървета и обрасла с мъх земя, по която на гъсти пелени се сипеше дъжд. Морето вляво бе много по-близо, сиви пенести вълни яростно връхлитаха срещу проядените черни скали на брега и към небето изригваха бели пръски. Одинас потръпна от свирепостта на тези вълни. А те изведнъж заглъхнаха в тъмното и пред очите на роба се откри нова гледка. Морето се бе отдръпнало отвъд хоризонта на запад и бе оставило след себе си изронена скала, обкръжена от ледени канари. Мразовитият въздух вонеше на гнило. По край Одина се затътриха фигури, облечени в животински кожи, а може би беше тяхната собствена козина, мръснокафява и черна. Бяха смайващо високи, с непропорционално едри тела под главите с малки черепи и тежки челюсти. Един беше с колан от тръстика, от който висяха убити видри. Всички носеха въжета от осукани треви. Мълчаха, но Одина долови ужаса им, щом всички се взряха в нещо в небето на север. Робът погледна натам, примижа и видя какво е привлякло вниманието им. Планина от черен камък надвиснала над ниските склонове, покрити с натрошен лед. Носеше се все по-близо и одина с долови злоста, която се излъчваше от огромното неописуемо привидение чувство, което високите космати същества явно също усещаха. Погледаха още миг натам, там, после се пръснаха. Побягнаха по край оди И сцената отново се промени. Напукани скали шуплест камък, сива мъгла. Появиха се две високи фигури, влачеха помежду си трета жена, изпаднала в несвяст или мъртва, с дълга тъмно кафява коса, която се стелеше по земята. Одина с потръпна, щом разпозна една от крачещите фигури, онази с ослепително лъскавата броня, обкованите с желязо бутуши, сребърното на метало и закритото от шлема лице. Менандори Сестрата Зора понечи да побегне, тя неизбежно щеше да го види, ала разбра, че е замръзнал. Познай другата от страховито изваяните статуи, останали полузаровени в глината и с леса около селото на Хиротите. Позная по петнистата сиво-черна кожа, от която коравото и лице приличаше на бойна маска. Кираса от очукано ръждиво желязо. Предпазител на врата от железни брънки и кожа и на металодоглезените от кожа на тюлен, издуло се зад нея от вятъра. Пъстрата. Капризната сестра. Сукуланкаду. И едва тогава позна жената, която двете влачиха. Здрач. Шалтата Лор. Най-скъпата щерка на скабандари, за крилницата на Тайст Едор. Двете жени спряха, пуснаха онази и между тях и тя се смъкна като умряла върху изронената скала. Два чифта цепнати очи на Тайст се извърнаха и се приковаха в один Менандори заговори първа. Не очаквах да те заваря тук. Докато один се мъчеше да намери отговор на това, не че мъжки глас до него попита. Какво сте е направили? Робът се извърна и видя друг тайст, застанал на ръка разстояние от трикракото столче, на което седеше. По-високо от жените срещу него, той бе облечен в бяла лъскава броня, оцапана с кръв, очукана и наштърбена от удари на мечове. На дясното му бедро бе вързан също така очукан шлем. Кожата му беше бяла като кост засъхнала кръв беше нашарила лявата страна на лицето му като забата мълния. Огън бе изгорил повечето му коса и кожата на темето му беше напукана, червена и гноясала. На гърба му в ножниците бяха стегнати два дълги меча, дръжките им стърчаха над широките му рамене. Само това, което си е заслужило отвърна Менандори. Другата се озъби. Скъпият ни Чичо имаше амбиции спрямо драгоценната ни братовчетка но дойде ли, когато тя най-силно го възува, когато най-много и потребва. Нашареният с белези от бойни и рани воин подмина седящия роб, без да откъсва очи от тялото на шелтата лор. Ужасна бъркотия. Искам да я оправя по някакъв начин. Но не можеш отвърна със странно ликуване Менандори. Нали всички сме отровени от майчината си кръв? Суколан Каду се извърна рязко към сестра си и възкликна. Дъщерите й понесоха нещо по-лошо от отрова. Само безумство в това взаимно съсипване. Погледни ни. Озлобени кучки, ревящите от бяз глави на тям, поколение след поколение. Изпъна пръст към война тайст. А ти, татенце, Онзи женски кошмар рее на пернатите си криле от мрака на друго селение, разтворила крака. О, толкова широко и подканящо, а ти бе първи на опашката. Чистият осърк, първият син на тъмнината и светлината, драгоценният. Но тък му ти смеси кръвта си с онази курва и я ни кажи, кога я припозна за своя родна сестра, преди или след като я чука. Колкото и отровни да бяха думите й, външно не й пролича. Онзи, когато назоваха Осърк, само се усмихна и извърна глава. Не бива да говориш така за майка си, Суко. Все пак тя умря, за да те роди. Умря, за да роди всички ни. Сукол вдигна ръка, стисна юмрук и, и въздухът сякаш се усука. Умира и се преражда. Тем и децата й. и любовниците й. Хилядата и смърти и все пак нищо не се променя. Менандори заговори спокойно. А ти с кого си спорил, Осърк? Осърк се навъси. Саномандър. Този път ме надви. Но като помислиш, не е изненадващо. Оръжието на гнева често се оказва по-силно от бронята на хладния разум. Свираме не. Все пак го забавих достатъчно. За да може скабандари да избягали, попитаме Нандори. Защо? Роднина или не, той се доказа какво е всъщност Вероломен убиец. Веждите на Осерк се вдигнаха насмешливо, що могле да изпадналата в несвяст жена, лежаща на земята между дъщерите му. Братовчетка ви, която явно е пострадала от вашите ръце, не е мъртва, значи. Бих изтъкнал, че по същия начин скабандари не на Хас руин. Вярно, сопна се Сукул. Много по-лошо. Освен ако не смяташ, че вечното ядене на кал е по-добра съдба. Спести ми гнева въздъх на Осърк. Както толкова често отбелязваш, скъпо ми дете, вероломството и измяната са най-драгоценната черта на голямата ни фамилия. Или ако не, драгоценна, то поне популярна. Все едно, тук приключих. Какво смятате да правите с нея? Мислим, че Силхас може да се зарадва на близостта й. Осерк се вцепени. Два драконови асцендента на едно място. Подлагате на тежко изпитание този дом на Азад, дъщери. Скабандари ще се опитали да я освободи? Попитаме Нандори. Скабандари не е в състояние да освободи никого от върна Осърк, включително себе си. Двете явно се стъписаха. След малко Менандори попита: Кой го постигна това? Мъжът свира мене. Има ли значение? Заблудата на Скабандари бе в това да си въобрази, че боговете на този свят нямат достатъчно мощ да му се опълчат. Замълча и изгледа дъщерите си с присвити очи. Приемете го като предупреждение, скъпи мои. Първите деца на тамата бяха родени без да е нужен баща. И въпреки всичко, което твърди Аномандър, те не бяха Тайст Анди. Не знаехме отвърна менандори. Е, вече знаете. Стъпвайте кротко и на пръсти, деца. Один аз видя как високата фигура се отдалечи и яхна. Щом очертанията на Осерк се замъглиха, разгънаха се и придобиха нов облик. Огромни блестящи златни и сребърни люспи, които се нагънаха на вълни, щом крилете се разпериха широко. Прилив на мощ и величавият дракон се понесе във въздуха. Суколан Каду и Менандори зяпнаха след него. Драконът се смали като огнена жар в натежалото небе угасна и изчезна. Изненадана съм, че Аномандър не го е убил и сумтя сукол. Нещо ги обвързва двамата, сестро, но никой нищичко повече не знае за това. Обедена съм. Може би. А може да е много по-просто. Например. Искат играта да продължи отвърна скрива усмивка сукол а ако единият убие другия, удоволствието силно ще избледне. Очите на Менандори се спряха върху неподвижното тяло на шелтата Лор. А тази взе си за любовник един от тукашните богове, нали? Временно. За да зачене две ужасни дечица. Ужасни. Дъщери значи. Сукул кимна. И баща им разбра това съвсем ясно още в самото начало, защото им даде подобаващи имена. О! И какви са тези имена, сестро? Завист и злоба. Менан Дори се усмихна. Този бог. Мисля, че ще е удоволствие да го срещна някой ден. Възможно е да се противопостави на това, което се каним да направим с лор. Възможно е дори в момента да души подирите ни, за да се опита да предотврати отмъщението ни. И значи трябва да се поразбързаме, както има навик да казва Осерк. Двете жени оставиха на земята изпадналата си в несвяст братовчетка и се разделиха. Менандори се извърна към сестра си. Любовникът на шалтата. Онзи бог как се казва? Отговорът на Сукол сякаш дойде от безкрайно далече. Драконас. А после и двете се превъплатиха в дракони, големи почти колкото усерк. Единият пъстър, другият ослепително ярък. Пъстрото същество се извиси във въздуха, плъзна се в кръг и надвисна над тялото на шелтата лор. Ногтестият крак се пресегна надолу и я сграбчи. После драконът излетя нагоре и се събра с сестра си. И се понесоха. На юг. Аудинас отново седеше сам пред дома на Сенгар, с полуочистената риба в червените си напукани ръце, а окото на рибата се взираше в него с онзи вечно безпокоящ поглед на безумна изненада око, което беше гледал, все едно и също, Цялата сутрин и целия следобед и сега, докато здрачът се спускаше наоколо, то се взираше отново в него, нямо и лишено от живот. Все едно това, което държеше, изобщо не беше риба, просто очи. Мъртви, безчувствени очи. Но дори мъртвите обвиняват. Свършил си достатъчно, рубе. Один аз вдигна глава. Урут и Маен стояха пред него две жени тайст, нито пъстри, нито ослепително ярки. Само две сенки бледи и безсмислени. Между двете и на една стъпка назад пернатата вещица стоеше най-първа в свитата роби. Големите й очи, изпълнени с трескаво предупреждение, бяха впити в неговите. Одина аз сведе глава пред урод. Да, господарки. Намери си цяр за ръцете, рече урод. Благодаря, господарки. Свитата продължи по край него в дума. Одина се взря в рибата. Погледа още миг окото, а после го избоде с палец. Серен педак стоеше на каменистия бряг под дъжда и гледаше неспокойната вода. Пердашещия дъжд превръщаше повърхността и в пъпчива кожа, сива и нашарена като паяжина. Водата се издуваше и напираше към брега, за да засъска уморено върху гладките камъни. Нощта беше дошла, пропълзяла бе от драгоценните си сенки. Тъмните часове бяха загърнали всички като безмълвен саван, спуснал се над селото. Серен педак стоеше и мислеше за робите ледерии. Народът и сякаш бе особено пригоден за рубуване. Свободата беше ултар, към който поклонниците цял живот се стремят да се домогнат, Пълзят и дращат по гладкия пот, докато кръвта не оплиска лъскавия камък, но всъщност този ултар си оставаше все така недостижим за смъртните. Всяко жертвоприношение бе оправдано в святото и име. При все това тя знаеше, че богохулството пред този идол е кухо престъпление. Свободата не беше Бог. А дори да беше, дори да имаше лице, извърнато към поклонниците й, то изражението на това лице щеше да е подигравателно. Робските вериги отнемаха на човек нещо, което всъщност никога не е притежавал. Робите ледери в това село не дължаха никакви дългове. Служеха, изпълняваха съвсем ясни задачи и им се плащаше с храна и подслон. Можеха да се женят, да създават деца, които нямаше да наследят дълговете на родителите си. В отреденото им време задълженията им не нарастваха, не поглъщаха все повече и повече от живота им. Като цяло, за тези нейни сънародници свободата сякаш изглеждаше нещо почти безсмислено. Дете с името Перната вещица Като вещицата от далечното минало, облечена непривично, излязла сякаш от древните истории, скована и непохватна в държанието си, както сякаш трябваше да бъдат всички старовремски хора избрана още от отробата гадателка на плочи, която упражнява пророческата си дарба в служба на своята общност, а не заради монетите в нечия кожена кесия. Навярно името бе изгубило значението си сред тези роби. Навярно изобщо не съществуваха никакви древни плочи, нито строги обредни нощи, в които по наясна смътна и накъсана пътека се събират съдби ужасяващата мозайка на предопределеността, разкрита пред очите на всички, с една жена дете с забулени очи, надзираваща страшния ритуал. Слухът и долови стърженето по камъните от към близкото речно устие. Тя се извърна натам и видя роба, приведен над брега. Той топна ръце в студената вода, сякаш търсеше освобождение или бягство в леденото изтръпване на сетивата. Обзета от любопитство, серен педак се приближи до него. Погледът, който и хвърли, беше неуверен и предпазлив. При Едур тези часове са изпълнени с грижа, а Квитор. Най-добре е да не се изричат думи. Но ние не сме Едур, отвърна тя. Нали? Мъжът измъкна ръцете си от водата. Бяха зачервени и подути. Емурлан кърви от недрата на тези земи, а Квитор. Все едно, ние сме ледери. В отговор той се усмихна кисело. Аз съм роб, Аквитор. Точно за това си мислех. Робството. Свобода от дълг. Как преценяваш тази размяна? Той клекна водата за капа от дланите му и се загледа в прозрачния бърз. Дъждът безпрял и нощната мъгла се прокрадваше от към леса. Дългът си остава, Аквитор. Властва над всеки роб ледери. При Едорите това е дълг, който никога няма да се изплати. Тя се взря стъписана в него. Но това е лудост. Мъжът се усмихна отново. Тези неща са мярка за всички ни. Защо си мислеше, че робството може да ги промени? Серен замълча, взря на вклекналия до водата мъж ни най-малко не можеше да се нарече отблъскващ, но след като вече бе разбрала, виждаше тежеста на бремето, което го бе налегнало, и истината, че за него, както и за всяко дете, чийто баща можеше да стане, няма да има облегчение от петното на дълга. Беше жестоко. Беше. Поледерийски. Има една рубиня промълви тя. Пърнатата вещица. Той потрепери. Да. Тукашната ни гадателка на плочки. Аха. Тък му се чудех. Колко поколения е живяло семейството и като роби на Едор? Десетки, може би. И въпреки това, дарбата е устояла. В този свят на Куралт е Мурлан. Това е необичайно. Нима. Той свира мене и стана. Тази нощ, докато вие и спътниците ви гостувате на Ханан Мусак, пернатата вещица ще гадае. Внезапен мраз прониза серен педак. Тя вдиша дълбоко, после бавно и тежко въздъхна. Има риск в това. То се знае, Аквитор. Да? Разбирам трябва да вървя. Работа ме чака, рече той. Отбягваше погледа и. Разбира се. Дано това, че те забавих, не ти донесе неприятности. Той пак се усмихна, но не отвърна нищо. И бавно се отдалечи от брега. Загърнат в промазаната с восък против дъжда пелерина, Бурук Бледия стоеше пред огъня на нереките. Хулбедикт бе застанал малко за търговеца, бе придърпал качулката на наметалото над главата си и мълчеше. Серен пристъпи до Борук и се загледа в борещите се с мрака пламъци. Димът бе надвиснал над тях. Нощният мраз се бе просмукал в костите на аквитора и вратът ти се бе вкоченил от студа. Болката зад очите й се усилваше. Зле серен педак въздъхна Борук, тя едва чу немощния му треперлив глас бягаше дълго. И далече: Само за да се озова тук пред този болнав огън. Не съм толкова глупав, че да не си давам сметка за престъпленията си. Кои престъпления, Бурук и сумтя хул зад тях. Извършените или онези, които предстоят, Разликата е без значение, отвърна търговецът и изправи рамене. Тази нощ ще бъдем гости на Ханан Мусак. Готови ли сте? Официалността е най-малкото, което веща е тази среща, Бурук рече Серен. Кралят Магиосник възнамерява да изрази позицията си недвусмислено. Ще чуем предупреждение и се очаква да го предадем на делегацията, щом пристигне. Намеренията също са без значение, Аквитор. Лично аз съм без очаквания, докато един от трима ни е погълнат само от това и от нищо друго. Репетирани изявления, злокобни фрази всичко това предстои в тази тягостна среща. Бурук се извърна към Хул. Все още разсъждаваш като дете, нали? Глинените фигурки, потънали до глезените в пясъка една тук, друга там. Един каже това, друг онова, после ти се пресегнеш и ги преподредиш както трябва. Сцени, гледки, сковани и непоклатими. Горкият хул бедикт, който преди толкова време заби нож в сърцето си и сега всеки ден го върти, за да се увери, че още си е там. Ако гледаш на мен като на дете, грешката е твоя, а не моя, Бурук изръмжа хул леко предупреждение, че не си сред деца отвърна търговецът. После тръгна към цитаделата. Серен се забави да изчака, хул търговецът вървеше на няколко крачки пред тях, едва видим в тъмното и го попита тихо. Срещал ли си се с Ханан Мосак? Гостувал съм тук, Серен. В дома на краля Магиосник. Не. Народа Сенгар най-близкият до кралската кръв. Най-големият син, Феар Сенгар, е пълководецът на Ханан Мосак. Това не е истинската му титла, но като превод става. Серен се замисли, намръщи се и рече. Значи очакваш, че тази нощ ще присъстват и приятели. Очаквах го, но няма да е така. Освен бащата, Томат и жена му, от Сенгар в селото няма никой синовете са заминали. Заминали? Къде? Хул поклати глава. Не знам. Доста е. Странно. Не мислят, че Феар и братята му ще се върнат за мирните преговори. Кралят Магиосник знае ли за кръвните връзки, с които си се обвързал с Бинадас Сенгар? Разбира се, Борук Бледия беше стигнал до моста към вътрешната стена. Мъглата се безгъстила и скриваше света около тримата ледери. Не се виждаше никой, нито се чуваше звук, освен хрущенето на стъпалата им по чекалестата пътека. Масивната грамада на цитаделата изведнъж се открои пред очите им. Широкият сводест вход сияеше от огнена светлина. Няма стражи промълви серен. Поне наяве отвърна хул, бедикт. Бурук изкачи двете ниски стъпала до площадката, спря да разкопчае пелерината си и пристъпи вътре. След миг Серен и Хул го последваха. Дългата зала беше буквално празна. Масата за гостите бе много по-малка от другата, която явно обикновено заемаше централната част на залата, личеше си от захабените шарки на огромния килим, Покриващ дъжчения пот, а и Серен видя самата маса за пирове, избутана в страни до покритата сгублени стена. Скромната маса, която ги очакваше, бе поставена напряко, с три стола с високи гърбове на отсамната страна за тримата ледери. Срещу тях седеше кралят Магиосник и вече ядеше. В сенките зад Ханан, Мосак, стояха неподвижно петима войния дур. Трябва да са къриснан. Заклинатели. Изглеждат млади. Кралят магиосник им махна да се приближат и заговори на ледерийски. Заповядайте, моля. Мрази е истинала храна, затова ме заварвате така грубо да пълня корема си. Борук Бледия се поклони ниско и отвърна. Не мислят, че сме закъснели, ваше. Не сте, но не си падам по официалностите. Всъщност, изисканите дворцови порядки често ме отекчават. Простете ми, моля, тази кралска нетърпеливост. Апетитите не признават изискванията за благоприличие, Ваше Величество рече Бурук и се приближи. Бях убеден, че един ледери ще ме разбере. А сега? Изведнъж той се надигна и ги спря с жест. Обявявам за свои гости Бурук Бледия. Аквитор серен педак и страш хул Бедикт. Моля, разполагайте се. Ям само това, което приготвят готвачите ми. Имаше глас, който човек можеше да слуша, без да забележи как отминава времето и като забрави всякакви неудобства. Серен си даде сметка, че Ханан Мосак е наистина много, много опасен крал. Бурук Бледия зае централното място. Серем пристъпи отляво на търговеца, а хул от дясно. Щом се настаниха на столовете от черно дърво, кралят Мако отново седна и посегна към бокала си. Вино от трейд. В чест на гостите ми. Получено в почтена търговия, надяваме се, каза Бурук. Уви, боя се, че не отвърнаха Ханан Мусак и погледна търговеца едва ли не свенливо но съм сигурен, че всички тук на тази маса сме наглеци. Борук вдигна бокала си и отпи. Помълча за миг, сякаш за да прецени виното и въздъхна. За жалост, реколтата е съвсем леко вгорчена, Ваше Величество. Кралят магиосник се намръщи. Мислех, че вкусът му трябва да е точно такъв. Не е изненадващо, Ваше Величество, щом човек привикне удобството на познатото отново се оказва силен арбитър. Бурук. Уви, на ледериите, често познатото им омръзва, в резултат на което често пъти гледат на него като на на качеството. Твърде сложно съждение, Бурук каза Ханан Мусак. Все още не сме достатъчно пияни, за да си играем с думите, освен ако не сте отолявали жаждата си в жилището си, в който случай съм в неизгодни позиции. Бурук си взе къща пушена риба. Боя се, че съм ужасно трезвен. Ако някой е в неизгодни позиции, това сме ние. Защо така? Ваше величество, Вие ни зачетохте с вино, примесено с кръв, доста изнервящ жест. Нещо повече, до нас стигна веста за избиването на ледерийските ловци на тюлени. Толкова кръв може да ни удави. Бурук Бледия явно не се канеше да води беседата с двусмислена размяна на реплики. Любопитна тактика, помисли си Серен. Подозираше, че при създалите обстоятелства крал Езгара Дисканар едва ли щеше да я одобри. Убеден съм, че малкото оцелели близки на избитите бивнести тюлени биха се съгласили с вас, повлечени в този тъмен прилив, отвърна като че ли споза мислен тон кралят Мак. Чухме също така продължи Бурук за корабите, върнали се в пристанището на Трейт. Трюмовете, в които е трябвало да е този толкова скъп улов, са се оказали необяснимо празни. Празни. Каква небрежност? Бурук се отпусна в стола си, стисна бокала и загледа тъмната течност. Изведнъж се намеси Хулбедикт. Кралю магиосник – аз поне не изпитвам недоволство от решението на този вероломен акт. Ловците са нарушили отдавна установени споразумения и са заслужили съдбата си. Съмнявам се, че скърбящите им близки биха се съгласили с вас, страш отвърна съвсем сериозно Ханан Мосак. Думите ви са студени. Доколкото съм разбрал, понятието за дълг е всепроникваща сила сред вашия народ. Тези нещастни ловци са били длъжници, нали? Доведени са били до отчаяние от господари, също толкова безсърдечни в чувствата си, колкото и вие преди малко, огледа съсредоточено тримата ледери. Сам ли съм в своята скръп? Възможните последствия от това избиване вещаят много повече скръп, Ваше величество подхвърли Бурук Бледия. А това неизбежно ли е, търговецо? Бурук примига. Да отвърна хул бедикт и се наведе над масата. Кралю, нима има съмнение, кой трябва да бъде накаран да скърби. Вие споменахте за студени господари и да, в този случай би трябвало да се пролее тяхната кръв. Но все пак те са господари само защото длъжниците са ги приели за такива. В това е отровата на златото като единствената мярка за стойност. Онези ловци са били не по-малко виновни заради своето отчаяние, Ваше Величество. Всички те са играчи в една и съща игра. Хулбадикт говори само от своя име, заяви Бурук. Нима всички не говорим от своя име, попита Ханан Мусак. Колкото и да е желателно, Ваше Величество, ще е грешка да твърдим такова нещо аз за себе си, вие за вас. Кралят Мак избута на страна платото си и се отпусна назад. А аквитурът? Тя изобщо не говори. Кротките му очи се приковаха в нея. Вие придружихте тези мъже, аквитор Серен Педак. Да, Ваше Величество отвърна тя. И с това задачата ми е изчерпана. И с мълчанието си се опитвате да се освободите от всичко, което предстои на тази среща. Такава е ролята на Аквитора, Ваше Величество. За разлика от тази на стража, например. Хулбедикт трепна. Отдавна съм престанал да бъда страж, Ваше Величество. Нима. В такъв случай, защо сте тук, ако може да попитам? Той сам пожела отвърна Бурук. Не беше моя работа да го връщам. Вярно. Тази отговорност, доколкото разбирам, е на аквитора. Ханан Мусаг загледа серен с очакване. Не се почувствах принудена да се противопоставя на решението на Хул Бедикт да ни придружи, Ваше Величество, да отвърна кралят магиосник. Не е ли любопитно? Под влажните и дрехи изби пот. Позволете да се поправя, Ваше Величество. Не вярвах, че ще успея, ако се бях опитала да се противопоставя на Хулбедикт. И за това реших да поддържам иллюзията за авторитета си. Внезапната усмивка на Ханан Мосак бе наистина обезоръжаваща. Честен отговор. Браво, Аквитор, можете да си вървите. Тя се надигна разтреперана и се поклони. Беше удоволствие да се запозная с вас, Кралю. Чувствата са взаимни, Аквитор. Ще поговорим по-късно двамата. На ваше разположение съм, Ваше Величество. Без да среща погледите на спътниците си, Серен тръгна към изхода. Кралят магиосник бе свалил от нея бремето да е свидетел на всичко, което щеше да последва тази нощ между него. Хул и Бурук. На лично ниво я беше ожилил, ала тя съзнаваше, че е напълно възможно да е спасил живота й. Тъй или иначе всичко, което трябваше да се каже, беше казано. Зачуди се дали Хул Бедикт е разбрал това. Нямаше съмнение, че Бурук го е разбрал. Наистина сме ужасно объркани. Ханан Мосак, кралят Мак, иска мир. Дъждът бе завалял отново. Тя придърпа на металото около себе си. Горкият хул. Някой пристъпи тихо до него и Одиназ вдигна глава. Беше хулац набръчкано, изопнато от безпокойство и посърнало лице. Какво ти е? колат свира мене. Спомних си последното й гадаене, уди нас. Много съм изнервен. Уди не каза нищо. До някъде беше изненадващо, че самият той не изпитва нещо подобно. Беше се променил, това поне бе ясно. Пърнатата вещица, както беше дочул, бе изпитала тежеста на недоволството на Майен. Изглежда гневът на Урут заради благославянето на нереките, макар да бе изразен кротко и немногословно, беше суров. А Майен след това си го беше изкарала на гърба на рубинята. По отношение на робите справедливостта бе дума, лишена от смисъл, разбира се. Видяя как влезе и застана в центъра на разчистения кръг. В огромното помещение се бяха събрали повече роби, отколкото бе виждал на едно място до сега. Възбудени от тревожните приказки за предишното гадаене. Несъмнено. Също като на удавенията, пернатата вещица седна тромаво на отъпкания пръстен пот и всички я последваха с пъргавина, на която тя не бе способна, понеже бе цялата насинена и подпухнала. Один аз долови напрегнатостта в движенията й и се зачуди колко ли го обвинява за страданията си. Майен не беше по-сурова господарка, от който и да било друг Едур. Боят, за щастие, не беше обичаен най-тежките престъпления, извършени от роби, се наказваха с бърза смърт. А след като човек не се кани да убие роба, каква полза да го прави негоден за работа? Последното гадаене всъщност не бе стигнало до същинското хвърляне на плочките внезапната поява на Вайвала бе откъснала пернатата вещица от света на крепостите. Одина аз усети в гърдите си първите тръпки на очакването. Штом пернатата вещица притвори очи, сведе глава и жълтеникавата й коса се спусна над лицето и като завеса настъпи внезапна тишина. Пернатата вещица потръпна, после вдиша дълбоко и хрипливо и вдигна глава. В празните й очи бавно, като и зад се мъгла, се откри тъмното петно на беззвездно нощно небе, Последвано от спирали сияйна светлина. Началата потекоха през душата и смазката си на ужас, изкривила чертите и до нещо първично и смразяващо. Одина аз знаеше, че сега тя се взира над бездната, увиснала в необятната забрава на всичко, що се простираше между звездите. Все още не съществуваха творци, нито ги имаше световете, които щяха да сътворят. А сега осите, Огън, долмен и блудния. Блудния, даващ форма на крепостите. Тръгни с мен към крепостите. Робите ледери и в купон изпуснаха дълго затеяния си дъх. Стоим над долмен и всичко е тъй, както трябва да е. Но в гласа й се долавяше напрегнатост. Да живееш, значи да воюваш срещу бездната. В своя растеж завладяваме, в зрелостта си сме под обсада, а когато умираме, падат последните ни защити. Това са истините на крепостта на звяра. Ноши ашици, войната, която не можем да избегнем. Старост е вдълбала лицето и е изпила очите на старец. Белези от рани носи той и от битки е съкрушен. Врана грачи горчиво и семята в сънища за полет. Остата на пророк се движи, ала няма кой да чуе, Шаман ридае над вътъка на мъртъвците в поля от кости, ала не вярва в шарките, които тъче от тези пръснати останки. Търсач върви по дирите, уверен и устремен, за да отрече, че се изгубил. Тя млакна. Талпата замърмори тревожно. Хладна бе тази поткана в крепостите. Блудният да ни пази дано, в беда сме. Ужасна беда! Холад го дръпна за рамото и кимна към отсрещната стена, където се бяха проснали сенки, гъсти като кална вода. Сред тях стоеше фигура, опряна на оцапаната стор вароса на стена. Аквитурът Серен педак Пърнатата вещица мълчеше. Тревогата се усили. Одина се изправи и тръгна през насядалата тълпа, без да обръща внимание на сърдитите погледи. Стигна до задната стена, тръгна покрай нея и спря до аквитура. Какво не е наред? попита тихо серен. Не знам. Пернатата вещица зареди отново. Костено стърчище се извисява като трон, който никой не ще заеме, че формата му е неподатлива на обоздаване. Изгърбен изгърбане гърбът на трона, ребрата са се смъкнали надолу, стръмни и тесни са плешките. Облегалките, на които трябва да се отпуснат ръцете на владетеля, са се вдигнали и всяка е слик вълчи, и очите им горят свирепи и живи. Замълча за миг и припя монотонно. Крепостта на звяра си е намерила двама близнаци владетели. Това е невъзможно, промълви серен педак а сега пред нас. Крепостта на Азад. Камъните кървят. Земята се надига и дими. Безмълвен и несекващ писък разтърсва клоните на древните дървета. Азад е под обсада. Надигна се възмутен ропот. Робите се размърдаха нервно. Крепостта лед. Извика пернатата вещица, отметна глава и се озъби. Отново тишина. Всички очи се приковаха в нея. Разбита гробница. Трупове лежат пръснати пред порутения и вход. Урквал Джагут Тезмалас. Не са тук, за да оправят щетата. Забравени са и самият лед не може да си спомни тежеста на стъпките им. Какъв език беше това? Попита серен педак. Езикът на джагът отвърна неволно от и нас и ми мигом затвори уста. Какви са тези джагът? Той свира не. Ковачи на леда, аквитор. Не е важно. Изчезнали са. Тя го сграбчи за рамото и го извърна към себе си. Откъде знаеш? Крепостта на дракона продължи пернатата вещица. Кожата й бе лъснала от пот. Елейн Тиам пурек се торам на Брайл Бюрас. Драконови слова промълви удинас нас, изведнъж решил да не крие повече тайното си знание. Чеда на майката Тиам, изгубили се с всичко, което са отстъпили приблизително. Поезията страда при превода. Елейн ще унищожат всичко по пътя си, за да постигнат мъст, продължи с тържещ глас пернатата вещица. Както ще видим всички в идещата дълга нощ. Кралица лежи мъртва и може би Нивга не ще се вдигне отново. Консорт се гърчи, увиснал на дърво и шепти безумно за часа на избавлението си. Васал е изгубен, влачи вериги в свят, където животът е вървеш а спирането гибел. Рицар крачи по своя обречен път, за да кръстоса меч със своето възмездие. Портал кипи с гневен огън. Вайвал. Главата й се отметна, сякаш ударена от невидима ръка и кръв бликна от устата и носа й. Тя зяпна, после се усмихна с кървава усмивка. Локо и Вайвал чака господарката и сестрата танцуват в кръг, една около друга, всяка на своята страна на света. Кръвопиец също чака, чака да бъде намерен. Проходник гори в треска с омърсената си кръв и залита на ръба на пропаста. Тъй, крепостите освен една. Някой да я спре и съска серен педак и пусна рамото на Одинас и сега на свой ред той я сграбчи за ръката и я задържа. Тя го изгледа с гняв и се дръпна, за да се освободи. Той я спря и изсъска. Това не е твоят свят, а квитор. Никой не те е канил тук. Стой и мълчи или се махай. Празната крепост е станала. Усмивката на пернатата вещица стана по-широка. Ох, колко пълна! Вижте, братята! Чуйте! Кръвта, че е паяжина и тя ще впримчи целия свят. Никой не ще се спаси, никой не ще намери убежище. Дясната й ръка полетя напред и пръсна древните плочки на пода. От таванските гради в сумрака високо горе се разхвърчаха гълъби, въздухът се изпълни с свирепия плясък на криле. Птиците закръжиха трескаво над хорското множество и надолу полетяха пера. Пазачи стоят като изваяни от камък. Лицата им са смръзнати от ужас. Господарки танцуват в бясна поход. Очите й бяха затворени, но сочеше плочките една след друга и изричаше имената им с дрезгав, хриплив глас странстващи рицари са пробили през леда и студен мрак при ижда с гибелната си преградка. Пешаци не могат да спрат под усилващия се напор, който ги тласка все напред и напред. Спасители! Какво говори тя? Попита удивено Серен Педак. Всички ги направи в множествено число играчите в крепостта на празния трон, това е безсмислица. Лице в лице, обречени, и в криво отражение един спрямо от друг предатели и това ни чака, това лежи пред всички ни. Гласът и заглъхна, главата и се килна напред, дългата и коса се люшна и закри лицето й. Гълъбите кръжаха и кръжаха под тавана, единственият звук в настъпилата тишина беше умоленето на крилете им. Съперници за празния трон прошепна пернатата вещица, гласът и бе пълен със кръп, кръв и безумие. Одинас бавно пусна ръката на серен Педак. Тя не помръдна. Стоеше като замръзнала, като всички останали. Не е спала добре напоследък, нали разбирате, насмешливо каза на смешливо казана Аквитора Одинас. Серен Педак излезе под плътната пелена на хладния дъжд. Залиташе пороят съскаше по камъчетата на пътеката, вадички прорязваха пясъка, гората сякаш бе притисната под тежеста на сипещите се неспирно сиви нишки. Гневен шепот се носеше от към реката и морето. Сякаш целият свят рухваше в разтопена вода. Примига да махне от очите си студените сълзи. И си спомни играта на децата е дур, несвързаното бъбране от преди хиляда мига, толкова дълбоко в ума и, като ехо от нечи и чужд спомен. От дни огладени от времето и безформени. Спомени, стичащи се все натам и натам. Към морето. Като бягащи деца. Къде са дните, що държахме нявга? Тъй хлаба в уверените си ръце. Кога ли побеснелите порои? Вдълбаха тази бездна под нозете ни. Какта и се улюля и се размести гледката, че да направи на посмешище лъжите ни. За злачните места, що младостта ще види, Вселенията горди на мечтите. Къде, сред всички вас, пред мен? Лицата са, които знаех нявга. Думи, всечени в стената на камбанарията на Карул, Дароджистан. В битката, в която Терадас бунт пусна кръв, Къса крива Мерутска сабя бе разпрала дясната му буза, разцепила беше коста по токото и бе посякла горната и долната му челюст. Жестоката рана се изцери бавно, а жилата, с която бяха закърпили зейналата му уста, бе възпалила плата, преди другарите му да успеят го да върнат в най-близкия стан на Хирот, където една знахарка направи каквото можа премахна заразата и скрепи костите. Резултатът бе дълъг крив белек и хлътнала кост и някак жален поглед, намекващ за невидими рани, които никога няма да се изцелят. Трулсенгар седеше с другите на пет крачки от края на леденото поле и гледаше как те рада скрачи напред-назад по напуканата ивица лед и сняг червеникавата лисича кожена на металото му проблясваше под напора на вятъра земите на арапайте вече бяха зад гърба им, а с тях и проявеното с неохота гостоприемство на това покорено от Едор племе. Войните на Хирот бяха сами и пред тях се простираше безкрайна белота. Изглеждаше безжизнена, но арапайте им бяха разправили за нощни ловци странни, облечени в животински кожи убийци, които боравели с нащърбени мечове от черно желязо. Взимали за трофеи части от телата на жертвите си и оставяли по пътя си трупове без ръце, крака и глави. Никого не отвеждали в плен и никога не оставяли на място телата на падналите. Все пак обикновено нападали самотни ловци, най-много по двама. По-внушителни групи не закачали. Арапайте ги наричаха джхек, което приблизително означаваше «двукраки вълци». Гледът ни заяви с дълбокия си глух глас Терадас. Феар Сенгар свира мене. Леденият пущинак не е толкова безжизнен, колкото изглежда. Зайци, лисици, земни бухали, бели вълци, мечки, аранаги. Арапайте разправяха за грамадни зварове прекъс на горолат. Скафява козина и бивни видяхме вече бивни. Стари обаче Ролат отвърна Фер. Намерени в леда. Тези зверове сигурно вече ги няма. Арапайте разправят друго. Живеят в страх от ледените пустини, Ролат и Сумтя Терадас. Затова са ги запълнили с кошмарни зверове и демони. Е, ще видим, каквото ще видим. Починахте ли си вече? Губим дневна светлина. Да рече Феар и се надигна трябва да тръгваме. Ролат и Мидик Бум поеха фланговете. И двамата бяха загърнати в мечешки кожи, черни и с сребристи яки. Ръцете им, в общити с кози на ръкавици, все дарове от арапайте стискаха дългите копия, които използваха за тояги и с които при всяка стъпка мушкаха от тъпкания сняг. Терада скрачеше на 15 крачки напред, а Трул Фяр и Бинадас държаха ядрото на групата и тегляха двете шейни, натоварени с пълните с продукти турби. Бяха им казали, че по-навътре в пустоща под леда имало вода, солени останки от някогашно вътрешно море и кухини, скрити под тънкия като кожа снежен покров. Коварен беше теренът под нозете им и се налагаше да вървят бавно. Вятърът напираше хапеше злобно и ги принуждаваше да крачат приведени срещу мразовитите му пориви. Въпреки кожите, с които се беше увил, Трул бе стъписан от този внезапен студ, тази сляпа и безразлична, но алчна стихия. Спираше дъха му със смътния мирис на смърт. Бяха увили лицата си с вълнени парцали, като бяха оставили съвсем тънки пролуки за очите. Не говореха, крачеха в пълна тишина, Скърцането на кожените му касини се чуваше приглушено и далечно. Тук слънчевата топлина и смяната на сезона не можеха да спечелят войната. Сняки и лед се издигаха над вятъра, гавреха се със самото слънце с двойните му огледални отражения и Трул подозираше, че вятърът се носи ниско над земята, а високо горе ледените кристали висят неподвижно, безразлични към отминаващите сезони и години вдигна глава и се взря нагоре, зачуден дали този лъскав, почти матов покров над главите им не та и замръзнали спомени от миналото, образи, пленени във всеки кристал, дали не свидетелства за всичко, което е ставало долу. Гъмжило от съдби, стигащи навярно чак до времето, когато тук е имало море на мястото на леда. Дали преди всички тези хиляди години водите му са порели неведоми същества в загадъчните си, издълбани от дървесни стволове лодки? И дали един ден са се превърнали в тези джихек? Ледериите говореха за крепостите, странния пантеон на стихи, и сред тях беше крепостта на лед. Все едно, че зимата бе породена от чародейство. Все едно, че ледът и снегът бяха инструменти на преднамерено опустошение. Подобна представа съществуваше и в легендите на Едор. За леда, който пълзи, за да отнеме земята, напоена с кръвта на тайст, жестоката кражба на извоювани с неимоверни усилия територии, извършена като акт на отмъщение, навярно смразяващо разцъфване на някое проклятие, изречено с последен дъх, в последно предизвикателство. Тъй, че чувството доколкото такова съществуваше без древна връжда. Ледът беше крадец на живот, на земя, на достойно извоювана награда. Свързан с смърт и кръв вечен затвор. Заради всичко това можеше да спечели само омраза. Движеха се бавно, но без да спират през хаотични полета на чупени, стърчащи ледени късове, които в далечината изглеждаха просто бели, а отблизо се оказваше, че са в безброй оттенъци на зелено, синьо и кафяво. Прекосяваха равнини от изваян от вятъра здраво отъпкан сняг, струпан на дюни, гладки като пясък. Престранни, запушени след хладнатини, където незрими сили бяха изтласкали едната страна срещу другата на кръстати пътеки, все едно, че плътният свят отдолу се е блъскал в обезумяло бягство. Някъде късно след обед ги спря приглушеният вик на Терадас. Трул, който вървеше с очи, забити в земята, вдигна глава и видя, че Терадас е застанал пред нещо и им сочи напред с увитата си в кожа ръка. След няколко мига стигнаха до него. Пред пътя им се изпъваше дълбока пукнатина, поне 15 растега широка. Стръмните ледени стени се спускаха надолу в тъмното, а от дълбините и се издигаше странна миризма. «Сол», каза Бинадас, щом смъкна покривалото от лицето си. Приливни езера Ролат и Мидик спряха от двете им страни. Като чили стига чак до хоризонта и сумтя Ролат. Разломът изглежда скорошен от беля за Бинадас и се наведе на тръба. Ледът като че ли се топи. Навярно лятото е успяло да спечели малка победа в тази пустош, каза Фер. Подминахме запушени цепнатини, които може да са белези от такива рани в миналото. Как ще минам? Попита Мидик. Мога да привлека сенки отдолу, каза Бинадас, но после поклати глава но ми призлява от тази мисъл. Ако вътре има духове, те ще са неподвластни. Тук има пластове от магия, в в снега и леда, а тя не обича е Мурлан. Вадете въжетата, каза Фер. Скоро ще се стъмни. Ако се наложи, ще си вдигнем бивака долу. Трул го погледна на криво. А ако се затвори, докато сме долу. Не мисля, че е възможно отвърна фер. Освен това, тази нощ ще останем невидими, нали ще сме скрити в дълбините. Ако в тази земя наистина има зверове, макар че до сега не видяхме следи, бих предпочел да ги избягваме. Мокри камъчета застъргаха под мокасините на Трул и той пусна въжето. Огледа се изненадан от смътното зелено сияние, обгърнало всичко, Наистина бяха на морско дъно. Сол беше прояла леда по ръбовете и бе изваяла огромни кухини, пълни с лъскави колони. Въздухът беше студен и смрадлив. Мидик и Ролат вече бяха извадили дърва от багажа и палеха огъня. Бинада си Феар товареха отново шейните. Татурбите с храна да не лежат на мократа земя, а Терадас беше тръгнал да огледа ледените пещери. Трул отида до едно от плитките езерца и приклекна на брега. Солената вода гъмжеше от малки сиви скариди. Край водата пъплеха рачета. Ледът умира, каза Феар зад него. Трул се изправи, обърна се и погледна брат си в очите. Защо казваш това? Солта дъвче плата му. Смятам, че сме в най-низката част на древното морско дъно, където се е събрала последната вода, а после бавно се е изпарила. Тези солни стълбове са всичко, което е останало. Ако целият басейн беше като тук, ледената кора щеше да се е сринала. Навярно става точно това подхвърли Бинадас. На цикли през хиляди години. Рухва, после солта отново започва да си върши работата. Трул се взря в сумрака. Не мога да повярвам, че тези стълбове крепят целия този лед. Трябва да има цикли на рухване, както каза Бинадас. Очите му доловиха движение и след миг от тъмното се появи Терадас. Беше извадил меча си. Има пътека, каза Терадас. И място на сбор. Не сме първите, които са слезли тук. Дълго никой не проговори. После Феар кимна и попита. Колко пресни са тези следи, Терадас? От дни. Бинада си тру, идете с Терадас до това място на сбор. Аз ще остана тук с некръвните. Тясната пътека започваше на 20 на крачки навътре в цепнатината и се виеше между грубите кристални колони от сол. Вода капеше от разтопения таван като дъжд. Терадас ги отведе още 30 крачки напред, където пътеката свършваше в огромно куполесто пространство. Горе-долу по средата на купола имаше нисък безформен каменен алтар. Около него бяха струпани жертвени дарове, най-вече раковини – но сред тях лъщеше и странно къще разбована кост. Но Трул му отдели само миг, защото погледът му бе привлечен от отсрещната стена. Беше стръмна, ледена, с ширина над 100 растега и се издигаше наклонена и извита навътре. Стена, в която бяха уловени безброй зверове, замръзнали в паническия си бяг. Рога стърчаха от леда и глави и рамене, все още твърди и вледенени и предни крака вдигнати или изпънати напред. Помътнели очи, отразяващи смътно синкаво зелената светлина. Още по-навътре се виждаха замъглените фигури на стотици и стотици други животни. Смаян, трул мина по край олтара. Почти очакваше всеки миг връхлитащите зварове да се раздвижат и да ги прегазят с безбройните си копита видя струпани под стената тела зверовете, нападали от отдръпващия се лед, се бяха разтопили. Някои се бяха разпаднали на гъсти лепкави локви. От гниещата плът се вдигнаха облаци черни мушици, изпълнени сякаш с решимост да бранят пира си. Той спря и замаха с ръце и те се пръснаха. Животните елени бяха тичали по сняг, твърд сняг, дълбок до коляно над морското дъно. Виждаше се паника в очите им и замъглени. На една ръка дълбочина в леда се виждаха главата и раменете на огромен вълк с сребриста козина и кехлибарени очи. Тичаше редом до един елен от стадото, рамо до рамо. Вълчата глава беше вдигната с разтворени челюсти до врата на жертвата. Зъби, дълги колкото палеца на трул, въщяха в зеналата паст. Природна драма. Живот, безгрижен към катаклизма, Връхлетял го отзад или отгоре. Жестоката ръка на Бог, безразличен като самите животни, Бинадас застана до него и каза: Това е породено от лабиринт. Трул само кимна. Магия! Нищо друго не можеше да го обясни, Бог. Може би. Но не е задължително, братко някои сили трябва само да се отприщят. След това идва естествената инерция. Крепостта на лед промълви тру. Както го описват ледериите във вярата си, ръката на пазача отвърна бинадас. Чакала е войната да свърши, преди да излезе и да отприщи силата си. Трул се смяташе за един от най-вещите сред войните Едор в древните легенди на народа им. Но щом думите на Бинада се отекнаха в главата му, се почувства ужасно невеж. Къде са отишли? Попита той. Тези древни сили. Защо живеем все едно? Все едно, че сме сами. Брат му свирамене. Не му се искаше да наруши сдържаността си, разсъдливото си мълчание оставаме сами най-сетне отвърна той, за да опазим светоста на миналото си. Трул се замисли над това. Погледът му бавно обходи картината пред тях, този тъмен, затаен живот, не успял да надбяга уриста си. Драгоценните ни истини са уязвими. На предизвикателства. Да. А султат дъвче леда под нас докато светът ни не стане опасно тънък под нозете ни, докато онова, което е замръзнало, не се разтопи. Трул пристъпи още крачка напред срещу един от връхлитащите елени. Това, което се разтапя, на свой ред рухва на земята. Игние, бинадас. Миналото е покрито с мухи. Брат му се върна при ултара и каза. Онези, които коленичат пред това светилище, са били тук само преди няколко дни. Несъмнено има и други пътеки към този долен свят. Трул се обърна към терада с чак сега си спомни, че е с тях. Войнат стоеше на прага, дъхът му излизаше във въздуха на гъста пара. Трябва да се връщаме при другите речи Бинадас. Утре ни чака дълъг път. Нощта отмина влажна и студена, с неспирния шепот на разтопената вода. Едорите се редуваха на пост, загърнати в кожи и стиснали оръжията си. Ала нямаше какво да се види в смътната, едва прозирна светлина. Лед, вода и камък. Смърт, алчно движение и кости. Сляп триумвират, властващ над един мразовит свят. Малко преди разсъмване хапнаха, а после ролат се закатери по въжетата, разчиташе на клиновете, забити в леда високо горе, на две трети от пътя, където цепнатината се стесняваше достатъчно, за да може да се прехвърли на северната стена. После започна да набива нови клинове в леда. Ледени късове заваляха върху чакащите долу, после до ушите им стигна далечният му вик. Мидик също се изкатери а Трул и Фер вързаха турбите с храна, за да ги изтегли. След това вързаха и шейните. Днес трябва да внимаваме, каза Бинадас. Ще разберат, че сме били тук и сме намерили светилището им. Но ние не го осквернихме, възрази Трул. Може би самото ни присъствие е достатъчно осквернение, братко. Слънцето се бе издигнало над хоризонта, когато се събраха от другата страна на цепнатината, с натоварени и готови за път шеини. Небето бе ясно и вятър нямаше, но въздухът беше все така горчиво студен. Огнената слънчева топка бе придружена от две свои по-малки отражения, по-ярки и очертани от последния път, сякаш през току-що от миналата нощ светът бе завършил преображението си от онзи, който познаваха в нещо странно и застрашително враждебно на живота. Терадас отново поведе. Освен пращенето на леда под краката им и съсъка на плазовете на шейните, общити с кост от еленови рога, имаше и друго съскане, едновременно близко и далечно, сякаш самата тишина бе станала доловима, звук, за който тролнай най-сет не разбра, че от потока на собствената му кръв, в такан фиоколоритъма на дъха му и топтежа на сърцето му, блясъкът гореше очите му. Всяко вдишване пронизваше дробовете му. Тук нямаше място за Едор. Крепостта на лед. Вдъхваща страх на ледериите. Крадецът на живот. Защо Ханан Мосак ни изпрати тук? Терадас спря и се обърна. Вълчи следи. Звярат е толкова тежък, че е пробил снежната кора. Стигнаха до него и спряха шейните. Дирята пресичаше пътя им и водеше на запад. Стъпките бяха невероятно големи. Тези са на същество като онова, дето видяхме с нощи в леда, рече Бинадас. Какво ли е тръгнало да лови? Нищо не сме видели до сега. Това не означава нищо, брате изсумтя Феар. Не сме тихи пътници с тези шейни. Все пак стадата оставят знак от Върна Бинадас. Трябваше да се натъкнем на нещо до сега. Продължиха напред. Малко след пладне спряха да си починат. Ледената равнина се простираше безлика и плоска във всички посоки. Няма от какво да се боим тук, каза Ролат, седеше на едната шейна няма да видим никого. И нищо, впрочем. Кажи ни, Феар, колко още ще вървим? Къде е този дар, който Ханан Мусак иска да му намерим? Още един ден на север отвърна Феар. Ако наистина е дар, кой ни го предлага? Попита Тру. Не знам. Дълго време никой не проговори, Трул гледаше снега и тревогата му се усилваше. Нещо злокобно бе надвиснало в стеяния мразовит въздух. Самотата им изведнъж сякаш стана за страшително отсъствие, вещаещо неведома опасност. Но той все пак беше с братята си. Звойни на Хирот. Така. Защо тогава този дар вони на смърт? Нова нощ. Вдигнаха шатрите, сготвиха и ядоха. После разпределиха смените. Първата беше на Трул. Той обикаляше в непрестанен кръг около бивака, с копието в ръка, за да не заспи. Храната в стомаха го правеше сънен, а празнотата на ледените пустини сякаш излъчваше сила, затъпяваща резеца на сетивата. Небето бе оживяло със странни променливи цветове, които се усилваха и погасваха в несвързани шарки. Беше виждал такива неща и преди, в най-дълбоките зими в земите на Хирот, но никога толкова ярки. Освен това, тези пееха странна съскаща песен, като от натрошено стъкло под нозете му. Когато дойде време, събуди Радас. Войнат изпълзя от шатрата, изправи се, Придърпа плътно тежкото си кожено на метало и извади мече си. Погледна на на оживялото нощно небе, но не каза нищо. Трул пропълзя в шатрата. Въздухът беше влажен. Ледът бе стегнал платнените стени, нашарил карти на непознати светове по изпънатата промазана с восък тъкан. Отвън се чуваха тежките стъпки на Терадас и той обикаляше в кръг. Трул се унесе. Сънищата му бяха несвързани. Видя Маен, гола в гората и въседнала някакъв мъж, после взе да се гърчи с жадна лъст. Той залиташе между клони и корени, мъчеше се да види лицето на мъжа, да разбере кой е. Но вместо това се изгуби, гората стана неразгадаема, неразпознаваема, чувство, каквото не бе изпитвал никога, и то го изпълни с ужас беше се смъкнал разтреперан на колене върху мокрия льос и чуваше някъде отвъд виковете и на наслада, зверски и ритмични. И в него се надигна страст. Не за а за това, което тя бе открила в дивото си освобождение, свело се до един миг, до настояще, без безсмислено бъдеще и минало. Миг, равнодушен към последствията. Жаждата му се превърна в болка, впила се в гърдите му, като счупен връх на кама и режеща с всеки нов хриплив дъх. И в съня си той извика, сякаш за да отвърне на гласа на Майен и чу разбиращия и смях. Смях, който го приканваше да влезе в нейния свят. Маен годеницата на брат му. Частото ума му си оставаше хладна и обективна, почти сърдонична в себелюбието си. Разбираща естеството на тази паяжина – тази странична завист и собствената му избояла страст. Мъжете Едор бяха бавни в тези неща. Това бе причината: годежът и бракът да идват едно десетилетие често пъти и две след пълното възмъжаване. Жените Едор стигаха до женските си жажди много по-рано в живота си. Сред мъжете се носеха слухове, че те често се възползвали от робите ледери, но Трул се съмняваше това да е истина. Изглеждаше немислимо. Отчуждената част на съзнанието му се надсмиваше над това, надсмиваше се над собствената му наивност. Събуди се премръзнал и изтощен от съмнение и объркване. Остана да полежи в бледата здрачевина, предшестваща утрото, загледан в парата на собствения си дъх в душния въздух на малката шатра. Нещо го чувъркаше, но мина доста време преди да осъзнае какво е. Отвън не се чуваха стъпки. Трул се измъкна от шатрата. Беше смяната на рулат. Загърнати при свит, брат му седеше до угасналия огън, главата му беше клюнала. Трул направи няколко крачки и застана зад него. Изведнъж го обзегняв, брат му беше заспал. Вдигна копието си в две ръце, замахна и го перна с все сила в слепоочието стъпия край. Брат му изкръщя, превъртя се и ръката му в паника заопипва за меча. Острието на копието, опрявшията му, спеше на пост и със катрул. Не съм. Видях те, че спиш. Стигнах чак до теб. Не съм. Ролат се надигна с усилие, притиснал главата си с ръка. Другите вече излизаха от шатрите си. Фяр изгледа за миг двамата си братя и се обърна към турбите с храна. Трул трепереше, дишеше дълбоко и накъсано. За миг си помисли, че яростта му е пресилена, но мисълта за огромния риск се върна и го вбеси. Имали сме гости, каза Фяр, изправи се и огледа замръзналия терен, не са оставили никакви дири. Как разбра тогава? попита сърдито Рулат. Защото всичката ни храна е изчезнала, Рулат. Явно ни предстои да погладуваме. Те рада си зруга и тръгна в по-широк кръг около бивака, за да потърси следи. Били са сред нас: Жхек: може ли са да ни избият? докато спяхме. Само защото Ролат така и няма да схване какво значи да си воин, нямаше какво повече да се каже и всички го разбираха. Освен Ролат. Не спях. Заклевам се. Феар, трябва да ми повярваш. Просто седнах за малко да ми отпочинат краката. Никого не видях. С затворени клепачи не е изненадващо изръмжате Радас. Мислите, че лъжа, но не е така. Казвам ви истината, кълна се. Все едно отвърна Фяр. Станалото станало. От сега нататък ще пазим по двойки. Рулат се обърна към Мидик. Ти поне ми вярваш, нали? Мидик Бун му обърна гръб и отвърна, тъжно из досада. Цяла битка беше само докато те събудя за смяната ти, Рулат. Кучите синове са били встанани. Да вдигаме шатрите и да тръгваме, каза Фер. Трул неуморно оглеждаше хоризонта напред. Чувството му за уязвимост наистина ставаше непосилно. Наблюдаваха ги. Следяха ги. Пустотата наоколо по някакъв начин се оказваше лъжа. Възможно бе да действа някаква магия, макар че това не оправдаваше, не можеше да оправдае провала на ролат. Доверието бе изчезнало, и Трул много добре разбираше, че от тук насетне над бъдещето на Рулат ще властва усилието да си го възвърне. Една грешка и бъдещият път на младия му брат го чакаше врязан дълбоко и неизбежен самотно, лично пътуване в непрестанна битка, с всяка стъпка, огъваща се под напора на гмеш от съмнения, реални или въображаеми, разликата вече нямаше да е от значение. Рулат щеше да вижда обратята и приятелите си, несекващ низ от обвинение. Във всеки жест, във всяка дума или поглед. И трагичното бе, че нямаше да е далеч от истината. Това нямаше да остане скрито от селото за срам на Сенгар или не, приказката щеше да тръгне, припявана с насмешка от съперниците и злобните, а щом имаше повод, такива щяха да се намерят в изобили. Петно, което щеше да се лепне на всички тях, на целия род Сенгар. Продължаваха напред. Все на север, през пустия ден. Късно след обед, те да зърна нещо отпред, а след няколко мига останалите също го видяха блясък на отразена слънчева светлина, високо, тесен и издигащ се от равната пустош. Трудно беше да се прецени, но Трул усещаше, че онова, което отразява светлината, е нещо плътно и неестествено. Това е мястото, заяви Фиар. Сънищата на Ханан Мосак са били верни. Там ще намерим дара. Да вървим тогава, отвърна Терадас и тръгна напред. Стълбът се извиси пред тях. В снега и леда под нозете им се появиха пукнатини, земята се издигаше нагоре, колкото повече се приближаваха. Стегнатата в ледената си обвивка колона се бе издигнала от дълбините в катаклизъм, внезапен взрив и схвърлил във въздуха грамадни ледени късове. По снега в груп кръг се бяха изтъркаляли ръбести канари от замръзнала заскрежена кал. Гладки плоскости улавяха и разсеиваха слънчевата светлина в заледение стълб. Самата ледена обвивка беше чиста и прозрачна. Спряха в основата на изригналата подотина все още на 30 крачки от стълба. Трул се измъкна от сброята на шейната си, Бинадас също. Терадас, Мидик, стойте тук и пазете шейните на Редифиар. Трул, след мен с копието си. Бина дас, поемете фланговете. Хайде! Закатериха се по склона, провираха се между грамадите от лед и кал. Смрат изпълваше въздуха, миризма на стара гнилоч и сол. Духът, който Ханан Мосак призова от океанското дъно, е бил тук, под леда и със кабинадас. Това е негово дело и магията се е задържала. Е ли? Попита Трул. Не. Стигнаха до стълба. Обиколката му надвишаваше тази на хиляда годишен ствол на черно дърво. Безбройни плоскости се издигаха в обърка на плетеница, грамада от ръбести повърхности, в които червените лъчи на гаснещото слънце се вливаха като гъста кръв. Фер посочи. Ето го. Това е дарът. И Трул го видя. Смътен, замаглен дворъчен меч с камбановиден предпазител, сустрие, странно начупено и зацапано, макар че този ефект сигурно се дължеше на дебелата ледена обвивка. Бинадас, влея Мурлан в копието на Трул. Колкото можеш повече, това ще отнеме много, много сенки. Брат им се намръщи. Ще отнеме ли? Как? Разбиването на леда ще ги унищожи. Унищожението е наложително, за да се освободи дарът. И не забравяй не стискай дръжката с непредпазената си ръка, след като оръжието бъде изтръгнато. И пази духовете да не сторят същото, защото ще се опитат. С отчаяна решимост. Що за меч е това? прошепна Трул. Фейер не отвърна щом ще разбиваме този стълб, всички трябва да се дръпнете далеч от мен и трул, каза Бинадас. Няма да пострадаме от твърна фер. Видението на Ханан Мосак беше ясно за това. А до къде стигна това видение, братко? Попита Трул. Той видя ли ни да се връщаме? Феар поклати глава. До струшаването, на последния леден къс. Не повече. И защо ли? Не е време за съмнение. Тру. Нима. Защо ли ми се струва, че точно сега е времето за съмнение? Брат му се обърна към него. Тру извърна очи. Чувствам, че нещо не е наред. Коража ли си изгуби? Сопна се рулат. Извървяхме целият този път, и сега огласиш съмненията си. Що за оръжие е този дар? Кой го е създал? Нищо не знаем за онова, което ще освободим. Нашият крал магиосник ни заповяда отвърна на мръщен офяр. Ти какво би искал да направим, Трул? Не знам. Бинадас, никакъв начин ли няма да изтръгнем тези тайни? Мисля, че ще знам повече, когато освободим меча. Тогава започвай, бина да си сумтя, Феар. Викът на Терадас ги прекъсна. Вълк. Войнат сочеше на юг. Звярат едва се виждаше бяла козина на фона на белия сняг. Стоеше неподвижно на хиляда крачки от тях и ги гледаше. Не губи повече време, подкани Феар Бинадас. От мястото, където стоеше Бинадас, се завихриха сенки, синкави петна, запълзяха по леда, заплетоха се под от черно дърво на копието в ръцете на Трул и сякаш се шурнаха фи под лъскавата повърхност. През кожените му ръкавици оръжието не изглеждаше по-различно, но му се стори, че чува нещо, пронизителен звук, който закънтя в костите му. Звук на ужас. Стига из пъшка Бинадас. Трул се обърна към брат си, видя пребледнялото му лице и пота избила на челото. Съпротивляват ли се? Бинада скимна. Знаят, че скоро ще умрат. Как могат духове да умрат, израмжа сърдито Рулат. Не са ли вече призраци? Духовете на предците ни. Не нашите предци отвърна Бинадас, но не продължи, а само махна с ръка на Трул. Удари леда, братко. Трул се поколеба и погледна към вълка. Той се беше свил като заскок. Дъще здрач прошепна Трул. Кани се да нападне. Под тях Терадас и Мидик стискаха копията, готови за бой. Удрей, Трул. Ревът на Фяр го стресна толкова, че за малко да изтърве копието. Стисна зъби, обърна се към стълба и заби с все сила желязното острие в леда. Още докато оръжието политаше напред, улови с париферното си зрение движение от всякъде. От снега се заиздигаха фигури. И в същия миг ледената колона избухна в ослепително бяла мъгла. Викове копието в десницата му го дръпна напред и черното дърво закънтя като желязо, докато безбройните духове се изтръгваха на воля. Смъртните им викове изпълниха черепа му. Той залитна, стисна копието още по-здраво и се напрегна да види през белия облак. Грохот на оръжие Разклонен Еленов рог задращи към лицето му с изострени върхове, увенчани с квърцит. Трул се отдръпна и извъртя дръжката на копието срещу връхлитащия рог. Да го спре! Избута копието отдолу и успя да принуди нападателя си да изпусне рога. Той изхвърча настрани. Замах пак отдолу и Трул усети как оръжието се впи в плата и прониза ребрата, преди да се изтръгне и да удари отново в челюста. Нападаха ги диваци, дребни на ръст, облечени в бели кожи и са скрити под плоски бели маски лица размахваха наточени като ногти еленови рога и къси копия с лъскави каменни върхове. Връхлитаха от всички страни. Феар задържаше трима, а зад него се издигаше мечът, изправен и освободен от леда, с връх, забит в замръзналата земя. Джеките сякаш бяха готови да го завладеят с цената на всичко. Трул налетя срещу най-близкия противник на Фяр и железният връх се заби дълбоко в шията на дивака. Плисна кръв и потече подръжката на копието. Той изтръгна оръжието и видя как последният джихек пред Фер се завъртя и рухна, смъртно ранен. Извъртя се рязко и вида как бина да спада под гъмжилото джихеки. След миг сенки загърнаха гърчещите се фигури. Рулат не се виждаше никакъв. Долу в подножието Терадас и Мидик бяха посрещнали атаката на вълка и огромният звяр бе паднал на хълбок, пронизан от копия и риташе. Терадас пристъпваше към него с кривата си широка сабя. Още два вълка пристъпваха към тях и на колци на джхеки до тях. Нагоре по склона се катереха други двайсетина диваци. Трул стисна копието. Близо до него Бинада се измъкваше от купчината трупове. Беше плувнал в кръв и се държеше за дясното бедро. Зад нас Бинада заповяда Феар. Трул вляво от мен. Бързо. Къде е Рулат? Феар поклати глава. Трул се озова вляво от брат си и бързо огледа телата, проснати по снега. Но всички бяха джек. Мисълта за провал го удари в гърдите като юмрук. Щяха да загинат тук. До един щяха да се провалят. Диваците ги връхлетяха. От ръцете им полетяха еленови рога с остри, като ками върхове бляскаха във въздуха и се въртяха и носеха смърт. Тру изрева, размаха копието да се предпази и се сниши под свисъка им. Един рок проби защитата му и го перна по лявото коляно. Той изохка от болка и усети как кръвта швирна под кожения крачул, но успя да се задържи прав. Джеките връхлитаха зад вихара на рогата оръжие. Десетина удара на сърцето в отбрана и войните на Едор намериха пролука за контраатака почти едновременно. Мечи и копия захапаха плът и два маджхеки се сринаха в снега. За Трул и Феар се чу крясък, диваците замръзнаха, после до един побягнаха надясно. Штом Рулат скочи сред гъмжилото им с дългия меч в ръце дивашки замах и главата на един чек отхвърча от раменете и се затъркаля на отскоци по склона. Нов замах и плисна още кръв. Феар и Трул нападнаха. А вражеските копия замушкаха рулат. От всички страни той изкрещя и окървавеният меч се залюля над главата му. Коленете му се огънаха ново мушкане и той се срина по гръб в снега, без да изпуска меча. Обкръжилите го чхеки се отдръпнаха и затичаха надолу по склона, като си хвърляха оръжията. Трул се плъзна по хлъзгавата от кръвта ледена кора, забравил за раната в крака си и коленичи до ролат. Бягат изпъшка феар и спря до тях. Изтръпнал Трул смъкна кожената си ръкавица и пипна шията на Ролат да провери за пулс. Бинада с дотърча и викна. Жив ли е, братко? Трул вдигна глава и очите им се срещнаха. Мъртъв е. Сведе очи и чак сега видя многобройните рани по тялото на брат им, замръзващата вече по кожите кръв, усети вонята на урина. Терадас и Мидик идат каза Фер. Жеките бягат. Обърна се и тръгна обратно нагоре. Но това е безсмислено. Бяхме в ръцете им. Бяха толкова много. Всичко това е безсмислено. Рулат. Брат ни е мъртъв. Мъртъв. След малко Феар се върна, клекна до него и посегна. За да вземе меча. Трул видя, как ръцете му обгърнаха свитите длани на ролат, които още стискаха овитата в кожа дръжка. Видя как Фиар се мъчи да откопчи от нея тези мъртви, вкочанени вече пръсти. И не можа. Трул огледа злокобното оръжие. Острието беше нашарено с петна сякаш бе изковано от желязо и черни късове от някакъв по-твърд и по-лъскав материал с напукана и неравна повърхност. Тук там капките кръв замръзваха черни, като бързо запълзяла ръжда. Феар се помъчи да го изтръгне. Но Ролат не го пускаше. Ханан Мосак ни предупреди, нали? Каза Бинадас. Не позволявай плата ти да докосне дара но той е мъртъв прошеп на Трул. Тъмнината бързо ги обгръщаше, въздухът ставаше все по-мразовит. Дойдоха Терадас и Мидик. И двамата бяха ранени, но не тежко. Зяпнаха мълчаливо Рулат. Взел някакво решение, Фиар помълча още миг, после бавно смъкна ръкавиците си и се изправи отнесете го при шейните с меча и всичко. Ще увием тялото заедно с оръжието. Това вече не е наша грижа. Ханан мосък да взима дар от ръцете на братни. Никой не проговори. Феар ги изгледа един по един и рече. Ще вървим цяла нощ. Искам да се махнем от тук колкото се може по-скоро. Погледна отново рулат. Нашият брат пусна кръв. Умря като войн на Хирот. Ще бъде погребан като герой и всички Хироти ще го помнят. След стъписването дойдоха други неща. Въпроси. Но имаше ли смисъл от тях? Всякакви отговори, които щяха да се намерят, нямаше да са нищо повече от подозрения, породени от несигурност, уязвима на Рой съмнения, които вече обсебваха мислите на Тру. Къде беше изчезнал Рулат? Какво се бе опитал да постигне, когато връхлетя в онази гмеш от Дива Цичхек? А и много добре беше разбрал забраната да се пипа дарът и въпреки това го бе направил. Всичко случило се изглеждаше лишено от смисъл. Дори в последния си края на акт Рулат не отвръща на загубата на доверие, под чието бреме се бе озовал. Никакъв ясен жест няма в този кърва в край Фиар го бе нарекал герой, а Латрул подозираше кой е мотивът за това твърдение. Син на Томат Сенгар се бе провалил на нощния си пост. А сега беше мъртъв и самата му саможертва бе опетнена от непонятната и цел. Въпросите не водеха Трул до никъде и заглъхнаха под напора на нова вълна, от която му прилуша вписе в гърлото му с болезнен спазъм в този последен акт имаше храброст. Изненадваща храброст, докато той бе започнал да подозира обратното за своя брат. Съмнявах се в него. Във всяко отношение, съмнявах се в него. В сърцето му шепнеше вина. Призрак с призрачен глас растеше чудовищно и го стягаше. Стягаше го с острите си ногти, докато душата му не закрещя разкъсващ вик, който само Трул можеше да чуе, а лавик, който заплашваше да го подлуди. И с всичко това още по-силно проникващото чувство на празнота, дълбоко в него. Загубата на брат. Лицето, което никога вече нямаше да се усмихне, гласът, който Трул никога вече нямаше да чуе. Край нямаха като чили пластовете скръп, които се отаяваха ужасно тежки върху плещите му. Помагаше на Феар да увие тролат и мече в ръцете му в промазаното с воса грубо зебло, слушаше сякаш от безкрайно далече плаче на Мидик и тихото мърморене на Бинадас, който превързваше рани и привличаше от Емурлан, за да ускори изцеряването. Штом коравите гънки на плата покриха и лицето на Рулат, трул и дъх и потръпна, докато Феар стягаше покривалото с ремъци. Свърши се, промълви брат му. Не можеш да надвиеш смърта, Братко, тя винаги идва, без да зачита никакво скривалище, никакъв отчаян опит да и избягаш. Смъртта е сянката на всеки смъртен, истинската му сянка, а времето е слугата й, бавно я върти около теб, докато онова, което се е изпъвало зад човек, вече се изпъне пред него. Ти го нарече герой. Да, и с основание. Той отиде на другата страна на възвишението. За това не го видяхме. И бе открил, че Джхек се опитват да ни отнемат мече с хитрина. Трул го погледна. Аз също търсех отговори, братко каза Фер. Убил е двама от другата страна на хълма, но е изтървал оръжието си. Допускам, че са идвали и други, и Ролат е решил, че няма избор. Джхеките искаха мече. Трябвало е да го убият, за да го вземат. Трул свърши се. Той умря, като пусна кръв, при това храбро. Лично се натъкнах на труповете им от другата страна, преди да дойда при теб и Бинадас. Всичките ми съмнения. Отровите на мнителността в целия им смръдлив букет. Дълбоко пих от него, дъщерята с драч да ме вземе дано. Тру трябват ни уменията ти с това копие в тила рече Феар. Бинада си Ролат ще трябва да ги теглим на шейните, а за това ще сме нужни двамата стерадас. Мидик поема челото. Трул примига объркано. Бинадас не може да ходи ли? Счупил си е бедрената кост и няма достатъчно сила да я изцери. Трул се изправи. Смяташ ли, че ще ни преследват? Да. Бягството им започна. Тъмнината се спусна над тях и задуха вятър, който вдигна ситния сняг, небето стана сиво-бяло и се сниши. Температурата падна още по-низко, обзета сякаш от зла омраза, и дори тежките кожи не пазеха от студа. Като щадеше ранения си крак, Трул потичваше на двайсетина крачки, зад шейните те едва се виждаха през навявания от вятъра сняг копието с замръзналата по него кръв бе в ръцете му факт, в който той се уверяваше с очите си на всеки няколко мига, понеже пръстите му бяха премръзнали, но това не го окоръжаваше много. Враговете като нищо можеха да са съвсем близо, тук извън полезрението му, да пристъпват тихо в тъмното и всеки миг да връхлетят. Нямаше да му остане време да реагира и дори да успееше да извика, вятърът щеше да отнесе вика и приятелите му нямаше да го чуят нито щяха да се върнат, за да вземат тялото му. Дарът трябваше да се достави с цената на всичко. Продължаваше да тича и очите му шареха наляво и надясно, от време на време се обръщаше, за да погледне назад и не виждаше нищо, освен смътната белота. Ритмичните жегвания в коляното пронизваха усилващата се гибел умора, а жаждата за сън успокояваше треперенето му под кожите и се просмукваше в крайниците му. Появата на утрото бе възвестена с наохотното отстъпление на всеобхватния мрак, вятърът напираше със същата ярост и въздухът остана все така мразовит. Не можеше повече да остане буден. Не можеше да бди. Само тичеше единият крак пред другия и виждаше пред себе си само вледенените си му касини. Ръцете му ставаха странно топли под ръкавиците, с някак далечна топлина изтичаща нагоре от китките. И това някак странно го безпокоеше. Гладът беше заглъхнал, както и болката в коляното. Зачувърка го смътно безпокойство и той се огледа. Шейните не се виждаха никакви. Зяпна и вдиша хапещия въздух, стъпките му се забавиха и той примига, за да види пред себе си подледените кристали, полепнали по ресниците му смътната дневна светлина гаснеше. Тичал беше през целия ден, вкученен като камък, а сега нощта приближаваше бързо. И се беше изгубил. Пусна копието. Изрева от болка и завъртя ръцете си, за да изпомпа повече кръв от студените, вкученени мускули. Стисна пръстите си в юмруци, в дебелите ръкавици и се ужаси, щом разбра, че и тази проста задача е почти непосилна. Топлото ставаше все по-топло, горещо, после пръстите му се разкъсаха от огън. Помъчи се да надвие агонията, заблъска и умруци в бедрата си и се заправива от вълните на изгаряща болка. Беше обкръжен от бяло, все едно физическият свят наоколо бе заличен и стрит до пълна забрава от снега и вятъра. Ужас зашепна в ума му, защото усети, че не е сам отново стисна копието и се огледа. Едната посока като чили беше малко по-притъмнена от другата на изток и той реши, че е тичал право на запад. След невидимото слънце. Трябваше да възвие на юг. Докато преследвачите му не се уморят или не им омръзне. И тръгна след сто крачки хвърли поглед през рамо и видя два вълка бяха се появили внезапно от снежната виелица. Трул спря и се обърна. Зваровете изчезнаха. С разтоптяно сърце, Трул извади дългия си меч и го заби в твърдия сняг. После направи шест крачки назад по си и стисна копието. Появиха се отново, този път нападаха. Остана му време колкото да опре копието в снега и да се смъкне на коляно, преди първият звяр да го връхлети. Стоманеното острие се заби право в гърдите на вълка. Кост и черно дърво изпращяха едновременно и все едно, че канара се стовари върху трул и го отхвърли назад. Той падна наляво и се превъртя сред вихрушка от сняг. Докато се търкаляше, зърна за миг плувналата си в кръв ръка с набитите по нея парчета черно дърво, най-сетне се спря и посегна за дългия меч. Изтръгна го от ножницата и се завъртя, леко приведен. Грамада от бяла козина и зейнали лъскави челюсти. Трул изрева дивашки, замахна хоризонтално и отново рухна в снега след отчаяния замах. Желязното острие посече през плът и кости и вълкът се стовари върху него с полуотсечени предни крака, от които швирна кръв. Зъбите се стегнаха около желязото и задърпаха яростно. Трул се измъкна назад и изтръгна меча от вълчите челюсти. Кървавата грамада рухна пред него, огромният изплезен език плесна върху натрошения сняг пред лицето му, мускулите на живия още звяр се стегнаха в спазъм. Трул се присви, хвърли се напред и заби стоманения връх в зейналото гърло. Вълкът се задави, изрита, Сякаш за да побегне и най-сетне се отпусна безжизнено върху окървавения сняг. Трул залитна и се огледа. Първият звяр бе паднал на мястото, където копието бе изтръгнало живота му, преди да се прекърши. Зад него стояха трима от ловците на джхек. И се стопиха мигновено в непрогледната белота. Кръвта се стичеше по лявата му ръка и се сбираше в ръкавицата. Той я притисна до корема си. Ваденето на дървените парчета щеше да почака. После тръгна. Забвени от всякъде. Забвени, в което можеха да избоят кошмари, внезапни и неудържими, да го връхлетят толкова бързо, колкото умът му можеше да ги сътвори и да им вдъхне живот, един след друг и в безкраен низ, докато не го вземе смъртта. Докато белотата не се плъзне зад очите му залиташе и се чудеше дали битката наистина се беше случила и опорито не искаше да погледне надолу, за да види раните по ръката си, боеше се, че няма да види нищо. Не беше възможно да е убил два вълка. Не беше възможно просто да е избрал да се извърне в една посока, а не в друга, и да се озове срещу връхлитащите зверове. Не беше възможно да е забил меча си в земята точно на толкова крачки зад себе си, колкото е нужно, все едно, че е знал колко ще го отхвърли назад с блъсъкът. Не, целият този бой трябваше да е плот на въображението му. Всякакво друго обяснение беше безсмислено. И погледна надолу. Лявата му ръка бе настръхнала като таралеш от набитите в нея парчета черно дърво. В дясната беше черният меч, свалма от бяла козина, полепнали по съсирващата се кръв малко над дръжката копието му го нямаше. Горе от треска. Волята на мислите ми се изплъзва от очите ми и изкривява истината за всичко, което виждам. Дори тази болка в рамото ми е само иллюзия, тичащи стъпки зад гърба му. Тру изрева, извъртя се и мечет и съска в ръката му. Острието лучи дивака в слепоочието, малко на тухото изпука кост и блик на кръв. Джекът рухна в сумръка. Друг налетя ниско от дясно. Трул отскочи и замахна. Видя, ужасно бавно, как джхекът вдигна копието си, за да парира. Видя как мечът се извъртя, сякаш сам, отново изпъна ръка и върхът се вряза под лявата ключица на дивака. Трети нападател вляво от него върхът на копието, блесна срещу очите на трул. Той се завъртя в пълен кръг на дясното си стъпало, и острието на меча плавно се вряза в гърлото на дивака. По грата на дивака блъвна червено. Трул довърши завъртането си и продължи да тича. Снегът жилеше очите му. Само кошмари. лежеше неподвижно, и снегът бавно го затрупваше а умът му продължаваше да тича и да тича, да бяга от тази лъжа, от този празен свят, който не беше празен, от тази непрогледна белота, която непрестанно избухваше в движение и цветове. Нападатели, които излизаха от мрака и вдигаха облаци сняг. Мигове на трескава битка, искри и съсък на желязо, и захапка на дърво и камък засада след засада, които сякаш никога нямаше да свършат и които убеждаваха Трул, че наистина е потънал в кошмар с всяка гънка на мозъка си. Всеки път шхеките се появяваха по трима, никога повече, и войнат Хирот започна да вярва, че са все същите трима, умираха само за да се вдигнат наново. И така щеше да продължи, докато накрая не успеят, докато не го убият. Но продължаваше да се бие и да оставя след себе си кръв и трупове, тичаше, и снегът скърцаше под нозете му. Докато вятърът не заглъхна, внезапно като секнал дъх. Пред него кръпки черна земя. Огненият блясък гаснещото слънце в дясно, замрелият полах на хладен влажен въздух и миризмата на кал и викове. Човешки фигури вляво, на 500 разтега, Братята от огнището, мъртъвците дошли да го посрещнат. С изпълнено с радост сърце трул се затътри към тях. Нямаше да е вечно скитащ се самотен призрак. Близки щеше да има до себе си: Феар и Бинадас Иролат Мидик Бун и Терадас тичаха към него Братята ми всички. Братята ми, слънчевата светлина се размъти, разля се на вълни като вода, а сетне мракът се надигна във всепоглъщащ порой. На едната шина лежеше увито в зебло тяло, затрупано с късове лед. Бинада седеше на другата, затвори очи. Лицето му бе смръщено от болка. Трул бавно се надигна и се огледа объркано. Дебелите кожи се свлякоха от него, щом се изправи разтреперан. На запад проблясваха водите на езеро, сиви и плоски под облачното небе. Лекият ветрец беше топъл и влажен. Мидик Бун въртеше на тогане шиш с мършев заек. Малко в страни стояха Феар и Терадас, гледаха към ледените полета на изток и си говореха тихо миризмата на печено го привлече към огъня. Мидик Бун го погледна и бързо извърна очи, сякаш засрамен от нещо. Пръстите го засърбяха жестоко и Трул ги вдигна пред очите си. Бяха червени и кожата се белеше, но поне не ги беше изгубил в студа. Всъщност изглеждаше непокътнат, макар че кожената му броня беше нарязана и разкъсана по гърдите и раменете, а и под отдолу също беше насечена тук-там, с тъмно червени петна, и цялото тяло го щипеше от плитките рани. Значи не бяха кошмар тези безбройни засади. Опипа за мече си и разбра, че ножницата с колана я няма. Огледа се и видя оръжието си, подпряно на една турба. Беше почти неознаваемо. Стоманата беше огъната, а върхът толкова очукан и затъпен, че мечът приличаше повече на тояга, отколкото на меч чу стъпки зад себе си и се обърна. Феар сложи ръка на рамото му. Трулсенгар, не се надявахме да те видим отново. Отвличането на джхеките беше дръска тактика и спаси живота ни. Кимна към меча. Оръжието ти казва всичко. Знаеш ли колко надви? Трул поклати глава. Не, Феар, не съм ги отвличал съзнателно от вас. Изгубих се във виелицата. Брат му се усмихна мълчаливо. Трул се обърна към Терадас. Изгубих се Терадас Бун. Все едно е изръмжа Терадас. Повярвах, че съм умрял. Трул извърна очи и се потърка по лицето. Като ви видях, помислих, че идвам при вас в смърта. Очаквах. Замълча и поклати глава. Рулат. Той беше истински воин, трул от Феар. Свърши се и сега трябва да продължим. По пътя ни има Арапай Бинадас, успя да се свърже с шаманите им и да им съобщи за положението ни. Ще ускорят пътя ни към дома. Трул кимна разсеяно и зарея поглед към далечното ледено поле. Спомни си скриптенето на снега под мукасините, свирепия порив на вятъра и изнервящия студ. Ужасяващите джхеки, мълчаливите ловци, бранащи своя замръзнал свят. Искаха меча. Защо? Колко джхеки можеше да изхранят ледените поля? Колко бяха убили? Колко жени и деца скърбяха сега? Колко щяха да измрат от глад? 500 души трябваше да сме. Тогава щяха да ни оставят на мира. Погледнете! Трул се обърна и се вторачи в посоката, на където сочеше Мидик Бун. На север. Там крачеха десетина огромни звяра. Идеха от към ледовете. Четири краки, скафява козина, с извити бивни бавно и величествено огромните същества крачеха към езерото. Този свят не е наш. В кученените шепи на един труп чакаше меч, увит в намазано с восък, зебло и окован в лед. Оръжие вече привикнало с неумолимата прегръдка. Оръжие, което не беше за ръцете на Ханан Мусак. Освен ако кралят магиосник не се бе променил, а може би се е променил. Ела да ядеш, Трулсенгар повика го брат му. Сестрите Дано имат милост към нас. Как все вървим и вървим? Всички да бяхме измрели там, в редовете. Да бяхме се провалили. Мога да те нарисувам така. Запреден в нишки, вшити в тъкан и тъкан в детето нявгашно, свито в гънките на тъмна нощ. А демони затъгала на взора ти. Се стичат из крака на рахниди. Пърхат и те стягат здраво. Та да се хранят после с теб. А мога да те нарисувам и така. Лежиш пребит в несвяст край пътя, издебнат в черната му диря, а спомени зад ъгъла на взора ти в калта и смукват сока мръсен. Изцеден сок от минало незбъдвано. И всичкото, което е могло да бъде. Да, мога да те нарисувам и така. Да можеше пашкула да разкъсаш. И да разгърнеш пак. Детето нявгашно. Издебнат. Врадън урод. Изхвърленият на брега, гол и сив млад мъж лежеше неподвижно на пясъка. В дългата му кафява коса се бяха оплели клонки и водорасли. Люспести птици щъкаха по край тялото, са зяпнали в горещия въздух рабат и клюнове. При появата на Уидал се пръснаха и крилета им заплющяха във въздуха. А щом трите нахта заслизаха от стръмнината, птиците нададоха крясъци и възвиха над вълните. Уидъл приклекна до младежа, огледа го за миг, след което го обърна по гръб. Събуди се, младок. Очите се отвориха рязко, изпълнени с ужас и болка. Остата зяпна, вратът се изпъна и въздухът се изпълни с пронизителни писъци. Младежът се сгърчи, краката му заритаха в пясъка, пръстите му се вкопчиха в черепа. Уидал си седна на задника и зачака. Писъците преминаха в хрипове, после в плач. Конвулсиите затихнаха, преминаха в резки тръпки и младежът бавно се сви на пясъка. Май става по-леко. А дано измърмори уидал. Главата се завъртя и две ококорени очи срещнаха погледа му. Какво? Къде? Двата въпроса, на които най-малко бих могъл да отговоря, младок. Хайде да пробваме с по-лесните. Аз съм уидъл, някогашен жител на третия град на Мекрос. Ти си тук, където и да е това тук, защото господарят ми го иска. Надигна се спъшкане. Можеш ли да стоиш прав? Той те чака навътре в сушата, не е далече. Очите се изместиха и се съсредоточиха върху трите нахта на ръба на височината. Какво са онези? Какво прави едното? Бог Арал. Нахти! Наричай ги както искаш. Като мене. Оня, дето прави гнездо, е Пюл, млад машкар. Точно това гнездо му отне почти седмица. Виж само колко е воодушевен, гласи го, тук клонка заплете, там водорасло, обикаля и обикаля, оглежда с критично око. Другият машкар е и там, дето гледа пюл, е райнт. Още малко и ще се пукне от смях. Ще видиш. Женската, дето се дуе горе на скалата, е мейп. В много подходящ момент дойде момче само гледай. Строителят на гнездото, Пюл, вече се отдръпваше от сложната конструкция на стръмното, въртеше черната си опашка и клатеше доволно глава. На 15 крачки от гнездото седна на земята, скръсти ръце и се зазяпа в безцветното небе. Женската, Мейп, спря да се перчи, вратна се и закрачи небрежно към гнездото. Пюл се стегна, личеше, че му е трудно да не откъсва поглед от сивото небе. Като стигна до гнездото, Мейп се поколеба за миг, след което налетя. Плави, водорасли и клонки се разхвърчаха на всички страни. След няколко мига бяз гнездото беше дивашки опустошено, а Мейп клечеше сред руините и пикаеше. Райн се търкаляше по земята и се кикотеше, а Пюл седеше, клюмнал отчаяно. Не знам колко пъти вече става това, въздъхна Уидъл. Как така говориш езика ми? Понаучил бях някоя и друга дума от търговци. Господарят ми май направи нещо да го подобри. Дар, можеш да го наречеш един от многото, за които не съм молил. Подозирам, че и ти ще изпиташ същото, младок. Хайде, трябва да вървим. Младият мъж с мъка се изправи. Висок си отбелязал, Уидал. Но и по-високи съм виждал. Лицето на младия мъж отново се сгърчи от болка и той се преви на две. Уидал пристъпи до него да го подкрепи, преди да е паднал. Призрачна болка, младок. Призрачна болка и призрачен страх. Надвия. Не е! Истинска е! Истинска е, кучи сине! Цялата тежест на младия се отпусна на рамото му и Уидал се стегна. Я стига! Я се изправи! Не става! Умирам! Изправи се, проклет да си! И Уидал грубо го блъсна напред. Младежът се олюля, изправи се бавно, вдиша хрипливо и затрепери. Толкова е студено. Дъхна гуглата, тук ще се изпечеш от жега, човече. И с всеки ден става все по-горещо. Младият се обгърна с ръце и го изгледа. Ти от колко време живееш? Живееш тук? Повече, отколкото би ти харесало. Някои неща не ги избираш сам. Никой не ги избира. Хайде, че господарят ни губи търпение. След мен. Младият се затътри след него. Каза господарят ни. Нима. Къде са ми дрехите? Къде са ми? Все едно. Ако взема да си спомням, ще ме заболи. Остави. Излязоха горе и нагазиха през повехналите треви. Нахтите тръгнаха след тях, дюдюкаха, подскачаха, прахтяха и потичваха по дирите им. На 200 разтега напред, сред степта се виждаше схлупена, опърпана шатра от избеляло от зебло. От широко разтворения вход бълваха вълма сиво, кафяв дим. Вътре седеше закачулена фигура. Това ли е той? Господарят ти. Значи си Роб. Слуга съм, но не собственост отвърна уйдал. Но кой е той? Уидъл го погледна през Рамо. Той е Бог. Забеляза неверието на лицето на младия и се усмихна кисело. Вярно, виждал е и по-добри времена. Нахтите изведнъж спряха и се сгушиха един в друг. Още няколко крачки през повехналите треви. Уидал влезе и каза. Намерих го на брега. Малко преди да го докопат летящите гущери. Мрак криеше лицето на Сакатия бог като всеки път, когато повикаше при себе си Уидал. Димът от горящия мангал изпълваше шатрата, понесен на пелена от лекия ветрец разкривена кокалеста ръка, се показа от гънките на единия ръкав и богът махна и изхриптя. По-насам. Седни. Ти не си мой бог, рече младият. Седни. Не съм дребнав, нито обидчив, млади войне. Младежът се поколеба, после бавно приседна, кръстосъл крака и пак обгърна с ръце треперещото си тяло студено. Някакви кожи за госта ни, уидъл. Кожи ли? Че то нямаме. Млъкна, щом забеляза скупчената току до него мече кожа. Набута я в ръцете на младия. Сакатия бог хвърли шепа семена върху жеравата в мангала. Те запукаха и димът се усили. Мир. Стопли се, Войне, докато ти говоря за мира. Историята не греши и дори най-неукият смъртен би могъл да го разбере, след безброй повторения. Ти гледаш на мира като на нещо не много повече от липса на война, нали? Може би, погледнато повърхностно, е точно така. Но позволи ми да ти опиша характеристиките на мира, млади ми приятелю на това всепроникващо затъпяване на сетивата, на този упадък, в който ли не е културата, доказва нежечасно с все по-усилващата се обсебеност към ниши страсти. Добродетелите на върховния риск, доблест, вярност, саможертвеност се развяват като дрипави икони, разменна монета за най-нишия труд. Колкото по-дълго трае мирът, толкова по-често се използват тези слова, изтъркват се и се похабяват сантименталността властва над силото ежедневие. Всичко се превръща в подигравка на самото себе си, а духът става. Неспокоен. Сакатия Бог замълча и вдише хрипливо. Питаш се дали това не е крайен песимизъм? Позволи ми да ти опише какво идва след период на мир. Седят стари войни в кръчмите, разправят истории за буйна младост, за миналото си, когато нещата са били много по-прости и ясно очертани. Не са слепи за упадъка около себе си, не са неуязвими за липсата на почет към самите тях, към всичко, що са дали за своя крал и за отечеството, за своите съграждани. А младите не бива да затъват в забрава, продължи той. Винаги има врагове отвъд границите, а и да няма, все ще се измисли някой. Стари грехове, изровени от равнодушната пръст. Обиди и открити оскърбления или мълва за тях. Внезапно осъзната заплаха, която изобщо не е съществувала до сега. Причините не са важни. Важното е, че войната я поражда мирът, а тръгнали се веднъж по пътя, инерцията е неустоима. Старите войни са доволни. Духът на младите е пламнал и настървен, Кралят се бои, но все пак е облегчен от вътрешните напрежения. Войската вади маслото и бруса. Кипи в ковачниците разтопеното желязо и на ковалните кантят като камбани на храм. Търговци на зърно, оръжейници и шивачи, търговци и безчет още снабдители се усмихват, доволни от неизбежните печалби. Нова енергия е обзела кралството, а малкото гласове които се вдигат против, набързо биват потушени. Обвинения в измяна и масови екзекуции набързо усмиряват съмняващите си. Сакатия Бог разпери ръце. Мирът, мои млади войне, се ражда в облегчение, търпи се в умора и умира в лъжлив спомен. Лъжлив? А, може би съм прекалено циничен. Твърде стар, твърде много видял. Дали наистина съществуват неща като доблест, вярност и саможертва? Дали тези добродетели не се пораждат само в крайни състояния? Кое ги превръща в празни слова? Слова, обесценени от твърде честата им употреба. Кои са онези правила на съхранението на духа, които цивилизацията непрестанно изкривява и над които се надсмива? Леко се извърна и Уидал усети върху себе си незримия поглед на Бога. Уидал от третия град. Ти си се сражавал във войни. Ковал си оръжие. Познавал си и вярност, и чест. Виждал си и храброст, и саможертва. Какво би казал ти за всичко това? Нищо отвърнал и дал. Хриплив смях. Боиш се да не ме разсърдиш, нали? Няма нужда. Давам ти право да кажеш каквото мислиш. Седял сам аз по кръч ми заговорил и дал. С приятели ветерани. Подбрана компания, да речем, не толкова заслепени от сантименталност, че да изпитват носталгия по жестоки и ужасни времена. Дали си бъбрим за онези дни от младостта? Не. Дали си говорим за война? Не, стига да можем да го избегнем, а много сме се старали да го избягваме. Защо? Защо ли? Защото в умът ти се връщат лица. Все млади. Редят се едно след друго. Защото за верността не бива да се говори, защото честа е в това да изтърпиш, а коражът в това да оцелееш. За тези добродетели се мълчи, оковани. Тъй е изхриптя Богът и се наведе напред. Но колко щедро се множат във времена на мир, Повтарят ги в опоение, сякаш високопарното им изброяване доказва, че ги притежаваш. Не те ли карат всеки път да затрепериш, щом ги чуеш? Не се ли стягат на възъл вътрешностите ти, за гърлото не те ли стискат? Не чувстваш ли как гневат се? Да израмжал Идъл. Щом чуя да ги изрекат, за да подстрекават хората за нова война. Сакатия бог помълча за миг после махна пренебрежително с ръка. Погледът му се прикова в младия войн. Говорих за мира като за проклятие. Отрова от слабваща духа. Кажи ми, войне, проливал ли си кръв? Младежът потръпна под кожите, лицето му се сгърчи от болка и от страх. Проливал ли съм кръв? Проливал съм, да. Много кръв. Навсякъде. Аз не. Не мога. О, дъщерите да ме вземат. О, не изсъска са Катия Бог. Не дъщерите, аз те взех. Избрах те. Защото Твоят крал ми измени. Твоят крал зажадня за могъществото, което му предложих но не за да стане завоевател. Не, той реши само да направи себе си и народа си неуязвими. Кривите пръсти се стиснаха в юмруци. Лошо. Сакатия бок се сгърчи под дрипавите одеяла и закашля хрипливо. Най-сетне пристъпът стихна. Нова шепа семена върху въглените, нови гъсти валмадим и... Избрахте, Рулат Сенгар, заради моя дар. Помниш ли? По лицето на младия воин пробяга от отчаяние, а след него ужас. Той кимна. Аз умрях. Е, всеки дар си има цена, промълви се Катия Бог. В този меч са вложени сили, Рола Ценгар. Невъобразими сили. Но трудно се подават на волята ти. Трябва да заплатиш за тях. В битка със смърт. Не, нека да съм по-точен. С твоята смърт, Рулат Сенгар. Зацапаният меч незнайно как се озова в ръката на сакатия бог и той го хвърли пред младия войн. Първата ти смърт вече дойде и с това уменията ти силите ти нараснаха. Но това е само началото. Вземи оръжието си, Рулат Сенгар, ще понесеш ли по-лесно следващата си смърт? Вероятно не. Но с времето може би. Уидъл се вгледа в ужаса, изписан на лицето на младия войн, и зад него съзря проблясък на амбиция. Не се извръщай, качулати! И в един дълъг, замръзнал миг Уидъл видя как амбицията лумна като пламък зад очите на Тайст Едор. Ах, Добре е избрал сакатия бог. И все едно дали ще го отречеш или не, Уидал, собствената ти ръка дълбоко е заровена в това. Много дълбоко. Димът се сгъсти, завихри си и за миг заслепи Уидал, докато Рола Ценгар посягаше към меча. Божия милост ли? Не беше убеден. До четири дни посланичеството на ледериите щеше да пристигне. Две нощи бяха изтекли, откакто кралят магиосник бе призовал Серен, Хул и Бурук Бледия на аудиенция на масата за пир. Бурук беше с повишен дух, развой, който не изненада Серен педак. Търговците с по-обоздана алчност за печалба предпочитаха дългосрочната перспектива пред рискованите начинания. Винаги се намираха търговски хищници, жадуващи за раздори и печелещи от това, но Бурук Бледия не беше от тях въпреки желанията на властите в Ледерас, привлекли Бурук за военната кауза, търговецът не искаше война. А след намека на Ханан Мосак, че едорите ще търсят мир, смутът в душата му се беше оталожил. Проблемът беше изет от ръцете му. Ако кралят магиосник искаше мир, чакаше го борба. Но доверието на Серен Педак към Ханан Мосак беше укрепнало водачът на едорите беше умен и гъвкав. Нямаше да има никакви машинации в договора, никаква измама, същита в тъканта на щедри заявления. От раменете й бе паднало бреме и облегчението се вгорчаваше единствено от Хулбедикт. Той трябваше да разбере, че желанията му няма да бъдат удовлетворени. Поне от страна на Ханан Мусак. Ако толкова държеше на тази война, то тя трябваше да дойде от страна на ледериите. Ето защо, ако държеше да продължи по този път, Хул трябваше да смени позициите си. Да престане външно да е на страната на Тайст Едор и да се окаже прилепен към поне част от ледерийската делегация фракция, характерна с присъщото и коварство и неотолима алчност. Хул беше напуснал селището и сега бе някъде из горите. Тя знаеше, че ще се върне за срещата за мирния договор, но едва ли преди това. Не му завиждаше на трудния избор, пред който беше изправен. С подновена енергия Бурук Бледия реши да се залови с продажбата на желязото си и за това помоли Аквитора да го придружи. Щом тръгнаха към ковачниците, с тях затътриха крака и трима на реки, всеки понесъл тежък железен слитък след пира в дома на краля Магиосник, беше завалял проливен дъжд. Водата се стичаше на мръсни вади по каменните улици. Ръждиви облаци бяха надвиснали ниско над ковачниците, покрили смазни сажди стените от камък и дърво. Роби, загърнати в дебели на метала против дъжд, щъкаха по тесните пътечки. Серен поведе Бурук и слугите му към една масивна каменна постройка с високи и тесни като амбразури прозорци и с вход на три стъпки над каменната алея, обрамчен от колони от черно дърво, резбовано тъй, че да наподобява кован бронз, чак до вглъбнатините и нитовете. Вратата също беше от черно дърво, инкрустирано със сребро и черно желязо. На архаични фигури Серен подозираше, че са магически прегради. Обърна се към Бурук трябва първо да вляза сама. Вратата изведнъж се отвори широко и тя се стресна. Отвътре излетяха трима едори и я подминаха. Тя зяпна след тях, удивена от напрегнатите им физиономии. Сърцето й се сви от страх. Върни на реките. Станало е нещо. Търговецът не възрази махна с ръка и тримата на реки забързаха обратно. Вместо да влязат в сградата на гилдията, Серен и Бурук тръгнаха по централната улица. Все повече едори излизаха от къщите или от страничните улички от двете страни на подстъпа към благородническия квартал. Всички мълчаха. Какво става, Аквитор? Тя само поклати глава, спря и каза. Тук е добре. Имаха добра видимост към улицата на 200 или повече крачки. В далечината се бе появила процесия. Серен преброи петима войни Едур единият накуцваше и се подпираше на тояга. Други двама тегляха по хлъзгавите каменни плочи две шейни. Четвърти крачеше малко пред останалите. Това не е ли бинада Сенгар? Попита Бурук. Онзи стоягата. Серен кимна. Изглеждаше болнав, изтощен от многото пластове магически цяр. Войнат, който крачеше най-отпред, явно беше роднина на Бинадас, може би брат. Това значи трябваше да е групата, пратена някъде от Ханан Мусак. И ето, че видя стегнато сремъци на една от шийните увито в кожи тяло кожи, а по тях явно късове лед, защото от двете страни капеха ручичета. Повече от зловеща сцена. Това бе труп, с нищо не можеше да се сбърка. Но те карат труп, прошепна Бурук. Къде са ходили? Тези увързани кожи. На север, значи. Но там няма нищо, нищичко освен лед. Какво е поискал от тях кралят магиосник? Прорицанията на пернатата вещица изведнъж се върнаха в ума и им разът в костите и се усили. Хайде прошепна тя. Във вътрешния двор. Искам да видя това. И тръгна. Стига да ни пуснат промърмори бурук и забърза след нея. Ще стоим отзад и ще си мълчим. Вероятно ще са твърде заети, за да ни обърнат внимание. Не ми харесва това, Аквитор. Никак. Тя поклати глава, но си замълча. Минаха по моста много преди процесията, макар да беше ясно, че Вестаги е изпреварила. Всички знатни фамилии се бяха струпали във вътрешния двор и стояха неподвижни под дъжда. Най-отпред бяха томат и Урут около тях и робите им имаше свободно пространство. Това е един от братята Сенгар прошепна серен педак. Борук я чу. Томат Сенгар е бил преди време съперник на Ханан Мусак за трона. Чудно как ли ще го приеме това? Тя го изгледа. Откъде знаеш? Информираха ме за някои неща, аквитор. Предвид обстоятелствата не би трябвало да ви изненадва. Процесията вече беше стигнала до моста. А. Бурук въздъхна. Кралят Магиосник и неговите къриснани излизат от цитаделата. Одинас стоеше на крачка в дясно зад урод. Дъждът се стичаше по лицето му. Рулат Сенгар беше мъртъв. Безразлично му беше. Млад войн нетърпелив и пламенен. Много имаше като него и един по-малко не беше толкова важно. Това, че беше сенгар, буквално гарантираше, че ще възложат подготовката на тялото на один аз. Не гореше от желание. Три дни за ритуала, включително бдението някак разсеяно прехвърляше в ума си възможностите, докато дъждът се просмукваше под яката му и сигурно се бе насъбрал в качулката, не си бе направил труд да я придърпа над главата си. Ако Ролат беше останал некръвен, монетите щяха да са медни, с каменни кръгове на очите. Ако беше пуснал кръв и беше паднал в битка, щяха да се използват златни монети. Ледерийски най-вече. Достатъчно, за да откупят принц. Екстравагантно разточителство, за което обаче мислеше с някаква странна наслада. И все пак вече си представяше вонята на горяща плът. Гледаше как групата минава по моста. Фяр тегляше шейната, в която лежеше увитото в кожи тяло на рулат. Бинада скуцаше лошо, раната явно беше сериозна, за да не се поддаде на изцеряващата магия, което вече трябваше да са му направили. Терадас и Мидик Бун И Трулсенгар Сенгар най-отпред. Без неизменното му копие. Е, битка е било. Один носиш ли си нещата? Глухо попита Урод. Да, господарке, с мен се отвърна той и потупа увисналата от лявото му рамо кожена турба. Добре. Няма да губим време с това. Ти ще подготвиш тялото. Никой друг. Да, господарки. Въглищата са разпалени. Усърден роб си ти, уди нас. Радвам се, че си в моето домакинство. Едва се сдържа да не я погледне при тези думи, смутен и объркан от признанието. Ако беше открила у мен кръвта на Вайвал, главата щеше да ми откъснеш, без изобщо да му мислиш. Благодаря, господарки. Умряла е като кръвен воин, каза Томат. Виждам го в гордостта на Фер. Кралят магиосник и пътимата му чираци закрачиха да посрещнат групата и Одинас чу гневното израмжаване на Уруд. Томат я хвана за ръката да я успокои. Трябва да има причина за това. Да идем при тях. Заповед да останат не последва. Тъй че Одинас и другите роби закрачиха след томат и Уруд. Ханан Мосак и неговите ка Риснан посрещнаха процесията първи. Магиосникът крал и Феар Сенгар си размениха тихо няколко думи. Въпрос, отговор, после Ханан Мосак, като чили се олюля. Петимата заклинатели мигом се струпаха около него, ала без да откъсват очи от загърнатото тяло на Ролат и один аз прочете смесица от изумление, ужас и тревога на младите им лица. Штом групата стомат спря, Феар се обърна към баща си. Провалихте, тате. Най-младият ти син е мъртъв. Той държи дара Сопна Сеханан Мусак с разтреперан и обвиняващ глас. Трябва ми, а той го държи. Не бях ли ясен в повелята си Феар Лицето на война помръкна. Бяхме нападнати, магиоснико крал. От Жхеки. Вярвам, че знаете кои и какво са те. Аз не знам израмжа томат. Султейкан са, тате заговори Бинадас. Могат да се превъплащават във вълци. Искаха да отнемат меча. Какъв меч? Попита Урут. Какъв? Стига. Изрева Ханан Мосак. Кралю Магиоснико. Томат Сенгар пристъпи срещу него. Рулат е мъртъв. Можете да вземете този свой дар. Не е толкова просто прекъсна го фяр. Ролат все още държи мече, не мога да откопче пръстите му от дръжката. Трябва да се срежат, заяви Ханан Мосак. Не, магиоснико крал и със Курут. Нямате право да осъкътявате сина ни. Феар, Рулат умряли като кръвен войн? Да, толкова по сила е забраната тогава. Обърна се към Ханан Мосак и скръсти ръце. Този меч ми трябва. В тягостната тишина, последвала избухването, заговори Трул Сенгар. Кралю Магиоснико. Тялото на Ролат все още е замръзнало. Навярно, щом се стопи, хватката му върху меча ще се охлаби. Тъй или инак, Явно е, че този въпрос изисква спокойно, благоразумно обсъждане. Възможно е накрая желанията и на двете страни да се разрешат с някакъв компромис. Обърна се към баща си и майка си. Задачата, дадена ни от магиосника крал, бе да донесем един дар, и този дар е мечет, който сега държи ролат. Майко, трябва да довършим възложената ни задача. Мечът трябва да се озове в ръцете на Ханан Мусак. Стъписване и ужас имаше в гласа на Уруд, когато отвърна. Готов си да отрежеш ръцете на мъртвия си брат. Ти мой син ли си? Бих те. Мъжът я е прекъсна с гневен жест и каза. Тру, разбирам трудността на положението и приемам съвета ти решенията за сега да се отложат. Кралю, тялото на рулат трябва да се подготви. Това може да се направи без оглед на дланите. Все пак разполагаме с време, нали? Ханан Мусак отвърна с рязко кимване. Трул пристъпи към Удинас и робът видя умората в очите му и съсирената кръв от безброй рани под бронята му. Погрежи се за тялото, заговори му той кротко. В дома на мъртвите, както всеки друг, но не очаквай вдовици на ритуала на всяка цена, трябва да отложим това, преди да се решат някои неща. Да, господарю отвърна один аз. Обърна се и избра холат и още един роб. Помогнете ми с шейната. Тържествено и с цялата подобаваща се почит, както винаги. Двамата, към които се обърна, явно бяха оплашени такова открито избухване сред Хирот, Едор бе нещо невиждано. Бяха сякаш на ръба на паниката, но думите на Одинас до някъде ги успокоиха. Ритуалът изискваше определени качества и едно от тях беше сдържаността. Одинас заобиколи Едорите и поведе двамата роби към шейната. Промазаното с восък зебло беше забавило топенето, макар ледените буци отдолу да се бяха смалили и много бяха с огладени ръбове и млечно бели повлякоха шейната към голямата дървена постройка, където едорите подготвяха мъртъвците си. Никой не ги спря. Серен педак стисна Бурук за ръката и го задърпа към моста. Той изгледа ядосано, но благоразумно си замълча. Не можаха да се измъкнат, без да ги видят. Серен бе цялата потна. Не ги заговориха, но нямаше съмнение, че присъствието им не е останало незабелязано. Последствията щяха да останат неясни, докато конфликтът, на който бяха станали свидетели, не намереше решение. Нереките бяха изпънали зебло от един от фургоните, за да заслонят огъня, който поддържаха запален непрекъснато. Щом видяха Бурук и Серен, бързо се скриха в шатрите си намирисва на сериозна неприятност, измърмори бурук и изпъна ръце над огъня. Кралят Магиосник беше разтреперан от гняв, а тази приказка за дар не ми харесва. Меч. Някакъв особен меч, нали? Дар от кого? Явно не е съюз с джеките. Не, разбира се. След като са се били тъкмо с тях, там няма нищо, порук. Нищичко. Замисли се отново за сцената от другата страна на моста. Братът на Феар, не би надас, а другият, призовалият ги към разум я. Интригуваше. Физически привлекателен, разбира се, повечето Едор бяха такива. Но имаше и нещо повече. Имаше. Силен ум и болка, Серен се намръщи. Винаги я привличаха страдалците. Меч повтори замислено Бурук, загледан в пламъците. Толкова ценен, че Ханан Мосак мислеше да отреже ръцете на воин, пролял кръв. Не ти ли се струва странно? Попита Серен. Труп, който държи меч толкова здраво, че и Феар Сенгар не може да го изтръгне, може би е замръзнал. Отмига на смъртта, той тя. Едва ли? Освен ако на братята му им е трябвало повече време, докато го намерят. Най-малкото един ден. Вярно, обстоятелствата не са ни ясни, но наистина изглежда невероятно, нали? Така е. Бурук свира мене. Проклетият им погребален ритуал това няма да оправи настроението на Ханан Мусак. Посланичеството ще пристигне във възможно най-неподходящия момент. Не мисля отвърна Серен. Равновесието сред Едор е разклатено от това. Особено Ханан Мусак. Освен ако не се появи бързо решение, ще се окажем сред разделен народ. Той отвърна с бърза, горчива усмивка. Ние, Ледериите, Бурук. Не съм част от делегацията. Нито ти, строго казано. Нито хулбедик, добави той. И все пак нещо ми подсказва, че невъзвратимо сме оплетени в тази мрежа. Все едно дали е просната на слънце или потъва в дълбините. Тя не отвърна нищо. Бурук беше прав. Шейната леко се хлъзна по мократа слама и Одина си я спря с крак до каменната платформа. Смълчани, тримата роби заразвързваха ремъците и издърпаха ги изпод тялото. След това вдигнаха плътнището. Буците лед лежаха върху овитото тяло. В смърта челюста на Ролат се беше разтворила. Все едно той издаваше безгласен, несекващ писък. Холат отстъпи крачка назад и съска. Блудният да ни опази дано. Съвсем обичайно е, холат успокои го нас. Двамата можете да си ходите, но първо ми издърпайте ей онзи съндък на плазовете. Злато ще да е значи. Така смятам отвърна Одинас. нас. Ролат е умрял като кръвен войн. Беше благородник. Значи трябва да е злато какво разточителство. Другият троп, Айрим, се ухили. Хайде, като едорите паднат, да вземем да направим една банда, ще им грабим гробниците. Двамата с холад задърпаха съндъка. Въглените бяха червени, железният лист отгоре черно-червен. Одина аз се усмихна. В тези гробници има заклинания, Айрим, и ги пазят тъмни духове. Е, ще си наемем мак да ги прогони. Духовете ще се махнат заедно с проклетите дур, само гниещи кости, нищо друго. Мечтая си за този ден. Одина аз изгледа белокосия Ерим през рамо. Много ли си задлъжнял? Усмивката на стареца помръкна. Е, да, ще мога да се отплатя. И за внуците, дето са още в трейд. Ще го изплатя, один аз. Не мечтаеш ли същото за себе си? Някои дългове не могат да се изплатят с злато, Айрим. Моите мечти не са за богатство. Да, някои не могат. Айрим се подсмихна. Ти искаш само сърцето на момиче, дето е толкова високо над теб, че и блудния не може ти помогна да го имаш. Горкичкият Удинас всички скърбим за теб. Не е толкова скръп, колкото съжаление, предполагам. Удинас свира мене. Е, можете да си вървите. Вонята още от сега се вдигна рече хулът. Как го търпиш, Удинас? Кажете на Урут, че съм започнал. Моментът не беше подходящ, но Трул Сенгар изведнъж осъзна, че е сам. Примига и бавно се огледа. Беше в голямата зала на дългия дом, родния си дом, стоеше пред централния стълб с търчащото от него острие на меч. Топлината от огнището май не можеше да стигне до костите му. Дрехите му бяха подгизнали беше оставил другите отвън, в привидно спокойния им сблъсък на воли. Кралят магиосник с което му трябваше, и томат, и урут, с настояването им за подобаващо погребение на един мъртъв кръвен воин, воин, който бе техен син. С този конфликт Ханан Мосак можеше да загуби властта си сред Тайст Едур. Кралят Мак трябваше да прояви сдържаност. Всичко трябваше да се реши кротко без никой да разбере. Как може да е толкова трудно да се изтръгне един меч от ръцете на мъртвец? А ако тук беше замесена магия и определено, като че ли беше така, то си беше по честа на Ханан Мосак. Все пак той си имаше к. Риснан. Те можеха да направят нещо. А ако не, тогава се режат ръцете, духът вече не обитаваше трупа смъртта бе прекъснала връзките. Трул не можеше да изпита нищо към студената плът под леда. Това вече не беше рулат. Но сега вече нямаше възможност да се запази в тайна. Спора го бяха видели, а според традицията и решението трябваше да се види. А, всичко това важно ли е? Не вярвах на рулат. Много преди провала му в нощния пост. Това е истината. Имах съмнение. Мислите му не можаха да го отведат по-далече. Терзание го заля, парещо като киселина. Все едно, че бе събудил собствения си демон, свиреп и гладен, и можеше само да гледа как яде душата му. Тързаещо огризение и жадно, ненаситно чувство за вина, безкраен пир. Вече сме обречени да даваме отговор за смъртта му, отново и отново. Безброй отговори, които да погребат единствения въпрос на живота му. Такава ли ни е съдбата да понесем обсадата на всичко онова, което не може да бъде узнато? Чуждоземци бяха наблюдавали сцената. Осъзна го толкова внезапно, че се стъписа. Търговецът и аквиторът. Гости ледери. Шпионски авангард на посланичеството за мир. Избухването на Ханан Мосак беше ужасна грешка. Високата почет на трул към краля магиосник бе накърнена, уязвена и той купнееше за света от преди месец. Когато не познаваше слабост и уязвимост. Стъпваш тихо през смрачения лес, с ум, изпълнен с настойчива мисъл за ужасна вест, копие с железен връх, забит дълбоко в грата на ледери. Натежали като олово крака го водят през сенките, му касините глухо тупкат по пъстрия килим на пътеката. Усещането, че току-що му е обягнало нещо, не видя на поличба. Като влизане в стая, от която някой току-що е излязал, макар че при него стаята бе горската катедрала, святата земя на Хирот, а той не беше видял дири, за да придаде плът на подозрението си. Точно това усещане се беше върнало. Преживели бяха отчаяни събития, все без да осъзнаят значимостта им, скритите истини. Неотложността на оцеляването им бе наложила някакво безгрижие. Обляго ледена вълна на убеденост и Трул Сенгар разбра, че скоро ще се случи нещо ужасно. Стоеше сам в дългия дом. Срещу централния стълб с извития стърчащ от него меч. И не можеше да помръдне. Тялото на Ролат сенгар беше замръзнало. Бледо зеленикава фигура с вкоченени крайници, изпъната върху каменната платформа. С отметната назад глава, затворени очи, зяпнала уста, сякаш се бореше за дъх и все не го намираше. Ръцете му се бяха стегнали около дръжката на меч с право острие, покрито с креш и с черни петанца засъхнала кръв цветовете на меча някак странно преливаха един в друг. Один аз вече беше запълнил ноздрите и ушните кухини с восък. Сега държеше щипците и чакаше първата жълтица да се нагорещи достатъчно. Двайсетина мига след като я бе сложил върху ламарината, бе сложил и втората. Редът на поставянето на монетите за благородните кръвни войни беше точен, съобразен с целия ритуал. Одина се бе превърнал в вечност от безкрайно изтощително чакане и повторение. Но нямаше задача, която да огъне един роб. На този свят съществуваха тежки истини, които човек можеше да открие единствено, щом се отрече от собствения си дух, стига да си склонен да ги подириш. Трябва ли, например, да потърсиш самооправдание? Преди убийство, да речем, или някоя друга варварщина. Например, това тяло младеж, чиято плът вече се скапва от смърта. Едорите използват монети. Ледериите използват лен, олово и камък. Но и едните, и другите изпитват нужда да покрият, да прикрият, да скрият ужасното неприсъствие, изписано на това вцепенено лице. То започваше с очите, билите отворени или затворени. Одина аз стисна щипците ледерийската монета. Първите две не трябваше да са прекалено нажежени, за да не се пръснат очите под клепачите. Веднъж го беше видял, докато чиракуваше на един от по-старите роби, който бе започнал да губи чувството си за време. Окото зацвърча, а след това се пръсна лигава течност с гнусна миризма и кафеникава от развалата. Монетата пък хлътна много надълбоко в очната кухина и кожата се сбръчка и почерня. Завъртя се на столчето, като внимаваше да не изтърве монетата, наведе се над лицето на рулат Сенгар и намести с горещеното златно кръгче. Последва тихо цвърчене. Кожа и метал се сливаха, цялата влага се измука и кожата се стегна около монетата. Той я задържа плътно. Същото се повтори с втората монета. Зноят в стаята разтапяше трупа и докато година сполагаше една по една монетите по тялото, то го стряскаше с внезапни движения. Гърбът, рязко извил, се вдага, тихо изтупване на лакът върху каменния постамент, вадички разтопена вода, потекли по плочета и от ръбовете, сякаш тялото плачеше. Воня на изгоряла кожа изпълваше горещия влажен въздух. Трупът на Ролат Сенгар се преобразяваше, навличаше си бляскава броня, превръщаше се в нещо различно от Тайст Едур. В мислите на Одина аз това тяло престана да бъде нещо, живяло доскоро. Работата не беше по-различна от кърпането на мрежи. От гърдите към корема. Всяка рана от копие, запълнена с глина и масло, се обкражаваше с монети и после се запечатваше. Таз, бедра, колене, пищялки, глезени, горната част на стъпалата. Рамене, ръцете до лактите, лактите, после надолу. 163 монети. Одина си стри пота от, от челото си, стана и се затътри уморено до котела с разтопения восък. Представа нямаше колко време е изтекло. Вонята сдържаше глада му, но на няколко пъти бе напълнил празния си стомах със студена вода. Дъждът не беше спрял, трополеше по покрива, плющеше по двора зад стените село в траур, никой нямаше да го обезпокои, докато не се появеше навън. Щеше да предпочете половин дозина вдовици да полагат монетите, а той да си седи на обичайното място и да подклажда огъня. Последния път, когато го беше правил сам, беше с бащата на Уруд, убит в битка от Арапайте. По-млад беше тогава, изпълнен с благоговение и от ритуала, и от ролята си в него. Прикачи дръжката на котела, вдигна го и внимателно го понесе към трупа. Дебело покритие по лицевата страна и хълбуците. Малко изчакване, докато восъкът поистине не много, та да не се напука, когато обърне тялото, след което щеше да продължи с златните монети. Спря за миг, надвесен над мъртвия тайст Едор и въздъхна. Ех, Рулат! А сега можеше да се перчиш пред жените, нали? Траурът е започнал. Трул се сепна, обърна се и видя Феар бе дошъл нечуто. Какво? О, да. Какво се реши? Нищо. Брат му се доближи до огнището и навъсено загледа пламъчетата. Кралят магиосник обявява усилията ни за провал. Нещо повече смята, че сме го предали. Гледа да прикрие това подозрение, но го виждам. Трул помълча, после каза. Чудя се кога започна това предателство. И с кого? Ти от самото начало се съмняваше в този дар, сега се съмнявам още повече. Меч, който един мъртъв воин не пуска. Що за оръжие е това, фяр, Що за магия бушува в него? Обърна се към брат си. Огледа ли го хубаво този меч? О, изработката е добра, но в желязото има. Жилки. От някакъв друг метал устояли са при коването. Всеки чирак на ковач на мечове може да ти каже, че ще се прекърши при първия удар. Вложената магия несъмнено ще предотврати това отвърна фяр. Трул въздъхна значи подготвят тялото на рулат. Да. Магиосникът крал е поканил родителите ни насаме в дума си. На всички други е забранено да влизат. Ще има. Преговори. Отрязването на ръцете на най-младия им син в замяна на. Какво? Не знам. Решението ще се оповести, разбира се. Междувременно двамата степ сме оставени да се оправяме сами. Бинада с къде е. Фяр вдигна рамене. Призна харите. Ще го видим чак след няколко дни. Маговете трудно се подават на цяр, особено когато е счупена кост. Арапаят, който го прегледа, каза, че имал над 20 потрошени парчета на бедрото. Всички трябва да се наместят и да се слепят. Да се зашият мускулите и жилите, да се спре кръвта и да се махне мъртва кръв. Трул отида до пейката до стената, седна и стисна главата си с ръце. Цялото това пътуване вече изглеждаше нереално освен раните и жестокото доказателство на един овид в кожа и лед труп, подготвен сега за погребение. Джеките се бяха оказали суутейкан. Не го беше осъзнал онези вълци. Да си Солтейкън беше дар, присъщ на бащата Сянка и ближните му. Присъщ беше на небесата, на същества с неизмерима сила. Това, че онези невежи варвари можеха да притежават дар с такава изумителна, свята сила, изглеждаше безсмислено. Султейкън. Сега това изглеждаше. Нечестиво оръжие, толкова дивашко и просто, като нащърбена бойна брадва. Не можеше да разбере как е възможно. Тежко изпитание ни чака, брате. Трул примига и вдигна очи към Фер. Ти също го усещаш. Предстои нещо, нали? Не съм свикнал с това. Това чувство. На безпомощност. На непонятност. Феар се потърка по лицето, сякаш искаше да пробуди и извлече подходящите думи от мускул, от кръв и от кост. Сякаш всичко, което се тееше у него, се бореше безпомощно и отчаяно да намери глас, който другите да могат да чуят. Състрадание жегна Трул и той сведе очи, за да не гледа притеснения си брат. Същото е и с мен каза, Макар това да не беше съвсем вярно. Свикнал беше с безпомощността, човек се научава да се примирява с някои чувства. Не притежаваше ни една от естествените физически дарби на Фер, не притежаваше лекотата му. Единствената му същинска дарба бе в упоритата му наблюдателност, окована от мрачно въображение. Трябва да поспим, добави той. Умората приляга зле на времена като тези. Все едно, нищо няма да бъде оповестено без нас. Съвсем вярно, братко. Фяр се поколеба, после протегна ръка и я отпусна на рамото на Трул. Бих искал винаги да си до мен, макар и само за да не ме оставиш да залитна. Ръката се отдръпна и Фяр тръгна към стаите за спане в дъното на дългия дом. Трул зяпна след него, стъписан от признанието, почти невярващ казах му думи за отеха, но не стори ли и той току-що същото за мен. Терадас му беше казал, че непрекъснато чували звуците от битка, врязвали се през воя на вятъра и снежната виелица. Чували зверски писъци, изпълнени с болка, вълчи вой, изпълнен със смъртно отчаяние. Чули бяха как и отклонил джехеките от пъти им. Чували го бяха, докато разстоянието не ги лишило от възможността да разберат какво го е сполетяло а след това бяха зачакали да дойде врагът, който така и не дошъл. Трул вече беше забравил за повечето от тези сблъсъци, множеството, сливащо се в едно, безреден и неотприщен от времето кошмар, овид в снежна пелена, изпъвана и разкъсвана от кръжащия вятър, увиващ и още по-плътно. Стегнато на възел и отнесено, сякаш откъснато, несвързано с света. Нима така се съхраняват най-ужасните мигове от миналото. Нима това изтързано от болка разделене сполетява всеки го от нас, нас. Живите! Гробището на самия ум, пътеката, лъкатушеща между купчините пръст, скрили тежките камъни и мрачните кухини с оцапаните от кръв стени и опърлените от огън надгробни плочи за постяло възкресение под сиво небе. Веднъж извървяна. Тази пътека не можеше да се извърви никога вече човек можеше само да погледне през рамо и да познае ужаса и необятността и безредното трупане на още и още могили. Още и още. Стана и закрета към постелята си. Огнетен от мисълта за онези, които тачеха е дур, онези, що бяха живели преди десетки и десетки хиляди години и от безкрайния ужас на всичко зад тях, безкрайния път от дела и покаяния, костите и животите, вече станали на прах, потръждя са ли останки от метал, нищо друго, защото бремето, което животът можеше да понесе, бе ограничено, защото животът можеше само да крета напред и все напред, без това кретане да носи нещо повече от вдигнал се след стъпките му прах. Обзет от скръп, вгорчена от отчаяние, Трул се смъкна върху тънката постеля, легна по гръб и затвори очи което само развихри въображението му в образ след образ образи, хлипащи за живот с безмълвен, но неутешим плач, изпълнил главата му. Залитна пред напора и ми като войн, улюлял се за пред неизбежния удар, пропадна в собствения си ум и потъна в забвението. Като златно корито в планински поток, пред очите му заплува за мъглен блясък. Одинаас се отпусна, едва сега усетил оловната тежест на уморените си мускули – Изпънали се като вариги по костите му. Воняна изгоряла плът бе задръстила дробовете му, полепнала бе в гърдите му и просмукваше в жилите му блудкавата си отрова. Взря се в облепение с злато гръб на ролат сенгар. Тялото бе охладило восъчното покритие и с всеки миг ставаше все по-тъмно. Богатството принадлежи на мъртвите или така поне трябва да е за мен. Недостижимо за мен, замисли се над това хрумване и как се беше промъкнало през размътения му ум дълг и бедност. Границите, предопределящи живота на мнозина. Само една нищожна част от населението на Ледер познаваше богатството и можеше да тъне в разкош. Техният свят бе различен, незрим рай, обграден от интереси и грижи, неведоми за всички други. Одина се намръщи, обзет от любопитство към собствените си чувства. Тук нямаше завист. Само тага усет за всичко онова, което бе извън обсега му и завинаги щеше да си остане така. По някакъв странен начин богатите ледери му бяха станали също толкова чужди, колкото и е дур. Откъснат беше от тях и тази откъснатост бе толкова рязка и абсолютна, колкото и другата – лежаща сега пред очите му собствената му изтощена същност и облеченият в злато труп пред него. Живото и мъртвото, мудните движения на тялото му и съвършената неподвижност на Ролат Сенгар подготви се за последната си задача. Восъкът се беше втвърдил достатъчно, за да може тялото да се обърне. Когато дойдеха, родителите на Ролат щяха да очакват да заварят мъртвия си син лежащ по гръб, Станал съвсем неразпознаваем под монетите и восъка. Превърнат всъщност в саркофак, отдалечен в пътуването си към сянката, то всъщност вече бе започнало. Блудният да ме вземе дано, имам ли сила за това? Трупът лежеше по очи върху дървени подложки с две извити дръжки, закрепени за един лост. Под лоста бе поставено 4 крако дървено магаре, осигуряващо опорната точка. Одина аз се надигна, застана зад лоста, хвана с две ръце черното дърво и натисна. Поколеба се, наведе глава и опря чело върху ръцете си. Призракът се беше смълчал, вече от дни не бе шепнал в ухото му. Кравта на Вайвал спеше. Беше сам. По време на цялата процедура, беше очаквал да го прекъснат Ханан Мосак и неговите карисна да нахълтат свикове да отрежат пръстите на Ролат или дори ръцете му от китките. След като не му бяха дали други указания, беше покрил с восък и меча, който лежеше под лек ъгъл върху лявото бедро. Вдиша дълбоко и натисна лоста. Тялото се повдигна едва на косъм. Восъкът се пропука на хаотична плетеница от линии, но това трябваше да се очаква. Лесно щеше да се поправи. Одина аз натисна по-силно и загледа как тялото бавно се обръща на хълбок. Тежеста на меча надви обгърналия обгърнали я го восък, върхът и страка върху камъка и притегли и ръцете. Одина аз изруга тихо и примига да махне пота от очите си. Бяха нападали люспи на трошен восък. С облегчение видя, че монетите са си останали непокътнати застопори лоста с запъващата каишка и пристъпи към трупа. Нагласи мече на мястото му, после малко по малко заобръща тежкото тяло, докато то най-сетне не тупна по гръб. Поеси дъх. Трябваше да покрие трупа с още восък, да оправи напуканото и отчупеното. После най-сетне щеше да излезе навън от този кошмар. Робът не трябва да мисли трябва да си свърши задачите. Твърде много мисли гъмжаха в ума му, пречеха му да се съсредоточи. Затътри се към огнището, за да вземе котела с восъка. Нещо изпука зад гърба му. Одинас се обърна. Огледа трупа да види къде се е отчупил восъкът. Там, по челюста, разтваряше се широко над устата. Спомни си сгърченото в безмълвен вик лице, което видяха, когато свалиха превръзките. Може би трябваше да зашие устните. Вдигна котела и тръгна към тялото. Видя, как главата рязко се отметна назад. Пое треперливо дъх. И тогава трупът изкрещя. Гледката бавно се открои от небитието и трул сенгар отново се озова сред воя на вятъра и снежната вихрушка. Беше заобиколен от тъмни, едва различими фигури. Размитият блясък на кихлибарени очи се впиваше в него и трул посегна към меча си. Ала се сети, че ножницата е празна. Хеките най-сетне го бяха намерили и този път спасение нямаше да има. Трул се завъртя в кръг още веднъж и още веднъж, а вълците стесниха кръга. Воят на вятъра изпълни ушите му. Опипа за камата си, за каквото и да е, но не намери нищо. Ръцете му бяха изтръпнали от студ, снежният навей щипеше в очите му. Още по-близо от всички страни. Сърцето му тупкаше. Изпълваше се с ужас, като отдавник, чието гърди се изпълват със смъртоносната вода, с потреса от отказа за живот, с внезапната загуба на всякаква сила, а с нея и на всякаква воля. Вълците връхлетяха. Челюстите захапаха ръцете и краката му, зъби се впиха в плата. Тежеста им го събори в снега. Един от вълците го захапа за тила. Изпращяха кости. Остата му се напълни с гореща кръв и жлъчка. Отпусна се, неспособен дори да се свие на кълбо, а вълците даряха и ръфаха ръцете и краката му, забиваха ногти и зъби в корема му. Нищо не можеше да чуе, освен писъка на вятъра. Все по-силен. Отвори очи. Лежеше в постелята си, а болката пулсираше в мускулите му с призрачния спомен за свирепите зъби. И чу писък. Феар се появи на входа, очите му бяха странно зачервени и мигаше объркано. Трул. Идвам, отвърна той и вдървено се надигна. Изкочиха навън и видяха двама души да тичат към къщата на мъртвите. Какво е станало? Трул поклати глава. Може би один аз. Забързаха натам. Двама роби изкочиха от сградата и побягнаха, обзети от паника. Единият викаше нещо братята затичаха. Трул зърна за миг ледерийската аквитор и търговеца на моста. Крясъците не секваха. Някаква болка имаше в тези викове и ужас. Викът, подхващан наново с всяко поемане на дъх, смрази кръвта в жилите на Трул. Можеше почти да. Майен беше на прага, вратата бе зейнала широко зад нея стоеше пернатата вещица. И двете бяха вцепенени. Феари и Трул спряха до тях. Пернатата вещица извърна рязко глава и изгледа обезумяло първо Трул, после Феар. Феар пристъпи до годеницата си. Погледна вътре. Лицето му потръпваше при всеки нов крясък. Майен задръж всички навън, освен томат и урут, и магиосника крал, щом дойдат. Трул Изрече го като молба. Майен се отдръпна и Трул пристъпи напред. Рамо до рамо влязоха в дома на мъртвите. Грамадно изгърбаното ловище, покрито с восък, като белеща се кожа под восъка лъщяха златни монети, се беше свило до каменната платформа, с лице, отпуснато върху коленете, с ръце, обгърнали пръстите, но все така без да изпускат меча. Грамадно изгърбено ловище, изригващо насекващи крясъци. До него стоеше робът Удинас. Носил беше котел с восък, но сега котелът лежеше обърнат на две крачки от ледериеца, а восъкът се бе разлял по пода. Одинас мълвеше нещо. Думи на отеха, промъкващи се през крясъците мълвеше и бавно, предпазливо, стъпка по стъпка, се приближаваше към клекналия. Феар понечи да тръгне напред, но Трул здраво го стисна за лакътя и го спря. Чул беше нещо в тези крясъци. Отвръщаха на тихия, утешителен шепот на роба, в началото изпълнен с гняв, който вече отслабваше и гласът ставаше все по-умолителен. Накъсван от пристъпи на сурово отчаяние а один аз не спираше да шепне. Сестрата да ни благослови дано, това е Ролат. Моят брат. Нали беше мъртъв? Робът бавно се наведе пред ужасяващата фигура и този път Трул успя да долови думите му. Пред очите ти има монети, Ролат Сенгар. За това не можеш да видиш нищо. Искам да ги махна. Братята ти са тук, Фяр и трул. Тук са. И тогава крясъците секнаха и преминаха в безпомощен плач. И пред очите на Трул Удинъс направи нещо, което му се струваше невъзможно. Робът се пресегна и взе главата на ролат в ръцете си, като майка, която отешава детето си. Нежно, но и решително и много бавно я повдигна от облепените с монети колене. Феяр изхлипа. Овладя се бързо, но Трул го усети как потрепери. Лицето! О, татко Сянка, лицето! Влодяваща маска от восък, напукана и раздрана. А под нея златни монети, споени с плата, нито една не се беше откъснала, застъпващи се като люспи на броня около стегнатите челюсти и зейналата уста. Одина аз се наведе още по-близо и зашепна в лявото ухо на Рулат. Думи, на които бе отвърнато с потръпване, с пазъм, от който изтракаха монети доловим за слуха звук, макар да беше приглушен от восъка. Едното стъпало на Рулат издращи по каменните плочи около платформата и се присви. Фяр се дръпна да се отскубне от хватката на Трул, но той го задържа. Одинас посегна към колана си и извади малък нож. Последва шепот, изпълнен с ритъм и почти мелодичен. Робът вдигна ножа и внимателно нагласи острието малко по ръба на монетата, покриваща лявото око на Ролат. Лицето трепна, но Одинас обгърна главата на Ролат като в прегръдка и се наведе още, без да спира да шепне. Лек натиск с острието, мигновено дръпване, монетата блесна, плъзна се надолу и след миг издранча на пода. Окото беше затворено изгорял червено ток. Рулат сигурно се опита да го отвори, защото Одинаас притисна с два пръста клепача и Трул видя как поклати глава, каза нещо и го повтори. Главата на Рулат се люшна в странен тик и Трул разбра, че това е кимване. Одинаас премести ножа в другата си ръка и опря острието под дясното око на Рулат. Отвън се чуха стъпки и мърморане на трупащи се хора, но Трул не се обърна. Не можеше да откъсне очите си от ледериеца и от брат си. Той беше мъртъв. Няма съмнение. Никакво. Робът, който се беше трудил на тролат цял ден и цяла нощ, който бе запълвал раните му с восък и бежи госвал монети в студената плът, който бе видял как повереникът му се връща в живота, вече бе коленичил пред Едора, гласът му сдържаше лудостта. Гласът и ръцете му полека връщаха ролата към живота. Робледериец. Татко Сянка, кои сме ние, че да правим това? Монетата се изтръгна. Трул пристъпи напред и задърпа и Феар. Не проговори. Все още не. Одина аз прибра ножа в канията и сложи ръка на рамото на ролат. После извърна глава и вдигна очи към Трул. Още не може да говори. Крещенето го изтощило, а и тежеста на монетите по гърдите му. Одина аз бавно се надигна, за да се отдръпне, но лявата ръка на рулат изхрущя, пусна дръжката на меча, пръстите зашариха във въздуха, дръннаха монети, пръстите докопаха ръката на роба и я стиснаха. Одина аз почти се усмихна Трул, чак сега видя колко е изтощен, а и след целия ужас, който бе преживял. И заговори. Братята ти, Рулат. Трул и Фяр. Те са тук, за да се погрижат за теб. Аз съм най-обикновен роб. Ролат го стисна по-силно и две монети издранчаха на пода. Ще останеш, Один аз каза Тру. Брат ние има нужда от теб. Ние имаме нужда от теб. Ледариецът кимна. Както заповядате, господарю. Само че съм уморен. Аз. Все ми притъмнява и все се пробуждам само от звука на собствения си глас, поклати безпомощно глава. Дори не знам какво съм казал на братви. Няма значение прекъсна гофяр. Това, което направи. Думите заглъхнаха и за миг лицето му сякаш щеше да се сгърчи. Трул видя как се стегнаха мускулите му, после Фер стисна зъби, вдиша дълбоко и след миг вече отново се владееше. Поклати глава, неспособен да проговори. Трул се наведе към Одинас и Рулат. Одинас, разбирам, трябва да си починеш, но остани още няколко мига, ако можеш. Робът кимна. Трул се извърна, огледа раздраното лице на Ролат, все още затворените очи, и долови зад тях движение. Ролат. Аз съм Трул. Чуй ме. братко. Дръж очите си затворени за сега. Трябва да свалим тази. Тази броня от тебе. Рулат поклати глава. Това са погребални монети, Рулат. Да, да. Зазнам. Думи хрипливи и натежали, изречени с дъх, едва изтласкан от стегнатите от монетите и восъка гърди. Трул се поколеба. Одина аз беше степ, сам подготвеше теза. Да. Той е изтощен, братко. Да. Кажи на майка. Искам. Искам го. Разбира се. Но сега го пусни, моля те. Ръката пусна ръката на роба и издранча на пода. Другата ръка, която все още държеше меча, изведнъж трепна. И на лицето на Ролат се изписа мъртвешка усмивка. Да. Още го държа. Това. За това говореше той. Трул потрепна и се отдръпна. Одина изпълзя изпълзя на страна, опря гръб на съндъка с монетите. Присви се сгърбен, също като Ролат, и в мига преди да извърне лице, Трул видя изписаното на него страдание. Колкото и да бе изтощен Одинас, покоят бе на 10 000 растега от него, Трул можеше да го разбере, да осъзнае тази жестока истина. Ролат си имаше своя роб. Но кого си имаше един аз? Мисъл, несвойствена за един е дур. Но нищо-нищичко вече не беше каквото беше. Той стана и се върна при Феар. Помисли за миг, после рязко се обърна към входа. Майен още стоеше там, ледарийката бе до нея пернатата вещица. Трул махна на рубинята и посочи свилия се до съндъка уди нас. Видя как лицето й се изопна от ужас. Видя я как поклати глава. А после тя побягна. Трул се намръщи. Майен също забърза навън. Появиха се Томат и Урод. А зад тях щом бавно закрачиха напред, се появи и Ханан Мусак. О, не! Мечът Проклетият меч. Цветчета бели се въртят и сипят се, надолу към бездънното море. Жената с кошница, ръката и червена, проблясва в нежен жест да пръсне тези. Безукорни крилца да литнат в миг понесени от вятъра. Стои и ражда полет богинята Окаяна. И той се сипе и пропада над речната широка град. Виж кошницата с птици, обречени да се удавят. Виши плаче и в източената сянка на града. ръката е откъсната. Раздрана леш в безкрайно повторени. Тя носи смърт, а в очите й съзираш ужаса на живото. Лейдия Аласара е Трейцка, Кормор Форал. Грамотевичен тътен и тежко трополене на дъжда по покрива. Бурята следваше течението на реката бе поела на север и влачеше сиви, надвиснали ниско над ледера с облаци. Бе ненавременна и нежелана и от нея единствената стая на обиталището на Техол бе станала тясна и влажна. Вътре имаше две столчета повече от преди, домъкнати от бък от някое градско сметище. На едното от тях, в отсрещния ъгъл, седеше облала пунк и плачеше. Плачеше от една камбана насам, грамадното му толовище се тресеше и столчето скърцаше тревожно. Техол крачеше нервно. Плясък на боси крака отвън, после завеската на входа се дръпна настрани и бък, целият прогизнал, влезе и се закашля. Какво гори в огнището? Техол свира мене. Каквото беше струпано до него естествено. Но това беше шапката ви за дъжд. Лично я изплетох, е и с тези две ръце. Шапка за дъжд. В тези тръстики са увивали в мириса на риба. Даде, да, вонята е от това. Бък кимна и избърса водата от очите си. Все едно, в мирисаното е относително понятие, господарю. Нима? Фаредите го смятат за деликатес. Ти просто си искал да мирише на риба. По-добре вие, отколкото цялата къща, отвърна Бък и кимна към облала. Какво му е? Представа нямам. Е, каква е новината? Намерих я страхотно. Но трябва да идем да я вземем. Да излизаме навън. Да. В тоя дъжд. Да. Е, това изобщо не ми харесва отвърна техо и закрачи отново. Твърде рисковано е. Рисковано ли? Ами да, рисковано. Особено сега. Като си нямам шапка за дъжд. И по чия вина, интересно. Тя вече пушеше, много близо до огъня я беше оставил. Само я подбутнах с крак и си пламна. Бях я сложил да се суши. Техо спря, изгледа за миг бък, после продължи да крачи напред-назад. Буря е. Бурите отминават. Трябва ми повод да се помотая. Да, господарю. Техол се обърна към облала пунк. През охранителю, какво има? Зяпнаха го две зачервени очи. Не ви интересува. Изобщо? Никой не го интересува. О, разбира се, че ме интересува. Бък, интересуваме, нали? Това ми е в характера, нали? Абсолютно, господарю. Обикновено. Заради жените, нали? Облала. Познах. Грамадният мъж кимна нещастно. Да не се бият заради тебе. Облала поклати глава. Да не си хлътнал по някой от тях. Точно за туи. Нямам възможност. Техол се извърна към бък, после отново изгледа облала. Не си имал възможност. Странно твърдение. Би ли се изяснил? Не е честно, е и това е. Не е честно. Няма да разберете. Той е проблем, го нямате. Искам да кажа, какво съм аз. Само играчка ли? Само защото имам голям. Задръж прекъсна го Техол. Да видим дали те разбирам добре, облала. Чувстваш, че те просто те използват. Интересува ги само твоя, а, твоите атрибути. Единственото, което искат от теб, е секс, никакво обвързване, нито преданост дори. Доволни са, че се редуват с теб, без да отчитат твоите чувства, чувствителният ти характер. Сигурно дори не искат да се гушкат след това или да си побъбрите малко, нали? Облала кимна. И всичко това те прави нещастен. Облала кимна отново, подсмръкна, нацупи се, широката му уста се разкриви, един мускул заигра под ясната му буза. Техол го зяпна, след което вдигна отчаяно ръце. Облала. Не разбираш ли? Ти си попаднал в мъжкия рай. Имаш онова, за което всички ние можем само да мечтаем. Но аз искам нещо повече. Не. Не искаш? Повярвай ми. Бък, не си ли съгласен? Кажи му. Бък се намръщи. Точно така е, както казва Техул, облала. Вярно, истината е трагична и вярно, в нрава на господаря е да разкрива трагични истини, които на мнозина може да се сторят необичайни, нездравословни дори, но... Благодаря за потвърждението, Бък прекъсна го на въсено техол. Я, иди да почистиш. Обърна се отново към облала. Ти си в апогея си, бе, приятел. Я, чакай. Каза че той е проблем, го нямам. Какво означава това? Облала примига. Какво? Е, и ти ли си в този апогей, или както там го нарече? И двамата ли сте? Той не е бил от месеци и сумтя бък. Е, стига. Техол се втурна към огнището и дръпна онова, което беше останало от сплетените тръстики загаси пламъчетата, вдигна опърлената шапка и си я нахлупи на главата. Добре, бък, да ходим да я прибираме. А този безмозъчен великан тука да си скърби колкото си ще, все ми е едно. Колко обиди може да понесе чувствителен човек като мене, а? От тръстиките на главата му запушиха струйки дим. Това пак ще вземе да пламне, господарю. Това му е хубавото на дъжда, нали? Хайде! Водата в тясната уличка бе доглезените при задръстената канавка, в другия край се събираше малко езерце. Двамата зашляпаха през плиткия му въртоп. Трябваше да проявите повечко съчувствие към облала, господарю подхвърли през рамо бък, който вървеше на крачка напред. Много е нещастен горкият. Съчувствието е за слабо надарените бък. Върху облава се лигавят три жени, да не си забравил. Много отвратително описание. Много си остарял, драги ми слуга. Поначало в лигаването няма нищо лошо. Помълча и се поправи. Добре де, може и да има. Но защо трябва да говорим за секс, тази тема ме прави носталгичен. Блудния да не дава. Та къде е тя? В един бардак. О, това вече наистина е жалко. По-скоро новопридобита пристрастеност, господарю. Колкото повече я подхранва, по-огладнява. Минаха по улица Турол и продължиха към квартала на проститутките дъждът понамаля, бурята стихваше. Е, това едва ли е желаното състояние за един от най-ценните ни сътрудници от Беляза Техол. Особено след като пристрастието и не включва нейния чаровен, елегантен шеф. Нещо ми говори, че май аз трябваше да рева в ония ъгъл, а не облала. Може би Шурк просто не иска да смесва работата с удоволствието. Бък, нали каза, е в публичен дом. О, да. Извинявай, сега вече наистина съм нещастен. Сутринта не бях нещастен. Ако тази тенденция продължи, до довечера ще плувам през канала С турби с монети на шията. Стигнахме. Стояха пред тясна триетажна сграда, малко по-навътре от двете съседни и външно с няколко века по-стара от всичко останало на улицата. Фасадата беше с две колони от прашно син мрамор, с барелефи на женски демони. Около тях кривяха се и се гърчиха в масова оргия, а над колоните клечаха два каменни водоливника с чудовищни женски лица и с огромни, подканящо штръкнали гърди. Техол се обърна към Бък. Но това е храмът. Тя е в храма. Това изненадва ли те? Та аз не мога да си позволя дори да мина през прага му. Дори кралица Джанал посещава това място само няколко пъти в годината. Таксата за годишно членство е 10 000 дока. Както съм чувал де. Не помня кой ми каза. Матрона Делисп сигурно е много доволна от най-новата си придобивка. Обзалагам се. Е, как сега да измъкнем Шурк Елале? Особено след като е ясно, че тя иска да е точно тук, а матроната разполага поне с 30 платени биячи, които сигурно ще ни спрат. Дали просто да не го сметна за изгубена кауза и да си ходим? Бък свира мене. Това ти трябва да го решиш, господарю. Да. Техол помисли. Ще ми се поне две думи да разменя с нея. Сигурно не можеш да си позволиш повече. Не ставай глупав, бък. Тя не взима според броя на думите. Нали? Може и за погледите да взима. Нашата скъпа умряла крадла по Благодарение на мене. Кой уреди ремонта й? Основния ремонт. Смяната на боята. Имахме договорка. Кажи го на нея, господарю, не на мен. Знам много добре колко далече можеш да стигнеш, за да задоволиш странния си ищах. Дори няма да питам какво искаше да кажеш с това. Бък. Звучи гадно, а гадната ми същност си е моя работа. Така е, господарю, така е. Добре поне, че не си от носталгичния тип. Техол го изгледа кръвнишки, после отново извърна очи към храма. Най-старият публичен дом в цялата страна. Някои твърдяха, че се бил издигал тук още преди градът да израсте около него и че всъщност градът израснал заради самия бардак. Не изглеждаше много логично, но пък малко неща изглеждат логично. Стане ли дума за любовта и многобройните и фалшиви, но примамливи нюанси? Техол вдигна глава да огледа водоливниците и опърлената тръстикова шапка се хлъзна и цопна във водата зад него. Какво пък това го реши? Или стоя тука, докато не ми се намокри косата или влизам. Доколкото мога да кажа, господарю, шапката против дъжд без друго беше трагичен провал. Свръхкритичният ти характер те е подвел бък. Хайде с мен. Техол се заискачва по стъпалата със са собственическо самочувствие. Щом стъпи на площадката, входната врата се отвори широко и рамката се запълни от грамаден закачулен мъж с черна ризница и с огромна двуостра брадва в облечените в метални ръкавици ръце. Стреснат, Техол се закова на място и бък се бутна в него от по-долното стъпало. Извинете изломоти Техол, отстъпи на страна и дръпна бък към себе си. Но обезглавявана ли сме тръгнали? И махна на мъжа да мине. Две очички лъснаха изпод сянката на качулката. Благодаря ви, сър, отвърна хрипливо мъжът. Много сте учтив. Пристъпи на площадката и спря. Вали! Всъщност вече спира. Вижте, ей, там се прояснява. Великанът с брадвата погледна на където му сочеха, после каза. Ако някой попита, сър, изобщо не сте ме виждали тук. Имате думата ми. Много мило. Непознатият бавно заслиза по стъпалата. Ох, завайка се, що ми излезе на улицата. И заситни изгърбен, заобикаляше локвите. Бък си поедах, Признавам, изпитах ужасна боязън при внезапната му поява. Техол изгледа слугата си с вдигнати вежди. Нима. Горкичкият бък трябва да направиш нещо за тия твои нерви. Е, хайде. И няма да се боиш от нищо, докато си с мен. Влязоха в храма. И Техол отново спря, също толкова внезапно като първия път, щом някакъв нож се опря в бузата му под дясното око, което замига бясно. Бък успя да се спре на време, без да се бутне в господаря си, за което Техол тутък си му благодари на ум. В ухото му зашепна сладък женски гласец. Не сте предрешен, сър. Което означава? Е, и двамата знаем какво означава, нали? Дошъл съм за дъщеря си. Виж, това е много лош вкус. Тук не търпим такива извратени, перверзни желания. Не ме разбрахте. Тоест, разбираемо е, разбира се. Исках да кажа, дошъл съм за да я прибера, преди да е станало много късно. Как се казва? Шуркелале. Е, много е късно. Искате да кажете, че е мъртва. Това го знам. Предците, разбирате ли, искат да се прибере в криптата. Ужасно им липсва. Някои от тях започват да се ядосват. Обезпокоително е. Призраците могат да създадат големи неприятности не само на вас и това заведение, но и на мен също. Разбирате ли затруднението ми? Върхът на ножа се отдръпна и пред него застана ниска жилава жена. Плътно впита по тялото Коприна в червен цвят, широк Копринен колан, стегнал кръщчето й, пантовки с извити връхчета на малките крачета, мило личице и странно големи очи, които сега се присвиха. Свършихте ли? Техол се усмихна глуповато. Сигурно често ви го пробутват това. Извинете. Да не би случайно да сте матрона Делисп. Тя се обърна. Последвайте ме. Мразя я тази стая. Техол чак сега се огледа. Две крачки на ширина, четири на дължина, врата в другия край, стените скрити зад пъстри гоблени с безбройни, всевъзможни съвкупления по тях. Доста съблазнително изглежда промърмори той, докато тръгваше след жената. Заради изхвърлената миризма е. Изхвърлена ли? О, да. Миришена? Съжаление. Мразя я тази миризма и всичко свързано с нея. Тя открехна вратата и се шмугна през нея. Стръмно стълбище започваше само на крачка след прага. Жената ги отведе по край него до луксозна чакалня с меки дивани до страничните стени и един единствен стол с висок гръб до отсрещната. Седна на него и каза. Заповядайте, седнете. Е, какво беше това за призраците? Всъщност няма значение. Били сте колко на 10 годинки, когато сте осиновили Шурк Елале. Нищо чудно, че тя изобщо не е споменавала за вас. Дори докато беше жива. Кажете ми, разочаровахте ли се, когато си избра за кариера краденето, от то на ви схващам, че оспорвате истинността на твърденията ми. Кой въпрос ме издаде? Виждате ли, не съм толкова невеж, колкото си мислите. Оттам и маскировката ми. Тя примигна. Маскировката ви е да изглеждате като 30 и няколко годишен мъж, обул прогизнали, лошо изплетени вълнени. Бъг възмутено възкликна. Лошо изплетени. А, моля ви се. Техол го сръга в ребрата, бък изпъшка и се отпусна на дивана. Правилно. Значи е вложена голяма магия. На колко години сте всъщност? 69. Скъпа. Впечатлена съм. Е, споменахте за призраци. Боя се, че да. Ужасни. Отмъстителни. И изобщо не са склонни на оговорки. За сега успявам да ги задържа в семейната ни крипта, но рано или късно ще излязат. И развихрят ли се по улиците? Ще е нощ на ужаси за всички граждани на Ледерас. И ще стигнат и тук. А тогава, Хеме, потръпвам от мисълта, какво може да стане. Както и аз потръпвам в момента, макар и по съвсем други причини. Но да, определено сте изправен пред дилема. Признавам обаче, че с моята дилема вече се боря от доста време. О! За щастие, вие, изглежда, ми предложихте решение. Радвам се. Жената се наведе към него. На горния етаж има само една стая. Оговорете проклетата демонка да се маха от тук, преди другите момичета да ме ударят жива. Стъпалата бяха стръмни, но заслани с скъп килим, а дървеното перило под ръцете им беше на непрекъснати вълни от изящно изваяни гърди, лъскави и мазни от безброй потни длани. Не срещнаха никого по пътя си. Стигнаха горе, останали без дъх заради изкачването, разбира се, каза си Техол, щом спря пред вратата и избърса ръце в мокрите си гащи. Навел глава и задъхан, бък спря до него. Блудният да ме вземе, какво са натрили в това дърво, не знам, призна Техол. Но едва ходе. Може би няма да е зле да поотдъхнем под хвърли бък и отри пота от лицето си. Прав си. След малко техол се надигна, потръпна и кимна на бък, а той му отвърна с гримаса. Техол вдигна ръка и почука на тежката дървена врата. Влез под кани го приглушен глас отвътре. Техол открехна вратата и пристъпи вътре а бъги съска сказат него. Блудния да ме вземе, виж ги всичките тия гърди. Темата, започната на перилото, продължаваше по стените и тавана, в необоздано и пишно цицоресто излишество. Дори подът под дебелите килими беше набуци. буци. Изключително маниакална. Почна Техол, много прекъсна глас от високото легло пред тях. О, ти ли си? Техол се окашля. Здравей, Шуркелале. Ако си дошъл за услуги, сигурно ще се зарадваш, като ти кажа, че онази голяма брадва беше жалка компенсация. Той е мокър от дъжда, рече Бък, а Техол го изгледа през рамо и сумтя. Това пък какво общо има? Не знам. Помислих, че ти ще знаеш. Няма да напусна, ако си дошъл за това, заяви Шурк. Трябва отвърнате хол. Матроната настоява. Тя се надигна в леглото. Заради онези проклети крави долу, нали? Отнех им всичките клиенти и сега искат да ме изпъдят. Предполагам. Техол свира мене. Но едва ли е изненадващо, нали? Виж, шурк, имахме една договорка с тебе все пак. Лицето й помръкна. Значи трябва почтено да изпълня дълга си. Добре, но имам проблем с определени апетити. Жалко, че не мога да помогна. Тя го изгледа очудено. Исках да кажа. Имам предвид. О, не знам какво имам предвид. Замълча, после лицето му светна но ще те запознае с облала един нещастен телохранител, който купне за обич. Веждите й се вдигнаха още по-нагоре. Добре де, защо не? Не е нужно да му казваш, че си умряла. Той изобщо няма да забележи, сигурен съм. А колкото до апетитите ти, няма да имаш проблем. Само дето три жени може много да се ядосат, но аз ще се оправя с това. Виж, Решението е идеално, Шурк. Хеме! Ще се опитам, но не обещавам нищо. Сега излезте, за да се облека. Техол и Бък се спогледаха, но се подчиниха. В коридора Бък изгледа господаря си и каза: Впечатлен съм. Мислех, че ситуацията е нерешима. Господарю, Възхищението ми към те прасте като Престани да зяпаш това парило, бък. А, да. Прав си. Матрона Делисп чакаше до стълбището. Щом видя Шуркелалена на една стъпка след бък, лицето й се изкриви от погнуса. Блудния да те благослови, Техол Бедикт. Длъжница съм ти. Техол въздъхна. Предчувствах, че ще приемете разказа ми скептично. Вълнените гащи отвърна тя. Чувам, че буквално всеки си поръчва такива. Техол изгледа ядосан бък, но слугата му само повдигна вежда. Не на мен, господарю. Щеше да е нелоялно. Бъди сигурен, че всички други версии ще са само жалки подражания. Може би просто съм се предрешил като Техол Бедикт, Матрона Делисп. Би било умно, нали? Прекалено умно за вас. Виж, тук сте права. Все едно. Искате ли да съм ви длъжница или не? Шурк Елале се промуши по край бък. Не обичам да ме пренебрегват. Всички ме пренебрегвате, все едно, че съм умряла. Исках само да обясня, защо напускам тази къща. Защото аз също имам дълг към Техол Бедикт. Може и да съм умряла, но си държа на честа. Все едно, Делисп, мисля, че в момента ми дължиш доста съществена сума. 60% доколкото си спомням. За какво са ти толкова пари? Попита матроната. Колко вида дрехи сексуалбийци може да се намерят навън? Колко вързопа сурови билки ти трябват, за да те държат свежа? Не, чакай, не искам да знам отговора. 60%. Чудесно, но ще ми трябват ден-два не държат тук толкова много пари. Къде да поръчам да ги доставят? В жилището на Техол Бедикт става. Чакай малко, възрази Техол. Не мога да пазя. Смятам да ги похарча бързо, прекъсна гошурк. Хеме! Добре. Но не ми харесва. Много оживено ще стане. Ще възникнат ненаситни подозрения. Стига си, зяпал парилото, господарю. Сънища на блудния. Да се махаме от тук бурята беше отминала. По улиците още течеше дъждовна вода, но хората отново излизаха. Беше късно след обед. Шурк Ела ле спря под стълбите на храма. Ще се видим през нощта, Техол Бедикт, на покрива ти. В полунощ. А облала Пунк. Признавам, че премислих. Шуркелале. Облала Пунко живя след даване. Вървя по дъното на канала. Двамата имате много общи неща, ако си помислиш. И освен това, е щедро надарен, добави Бъки Техол му се намръщи. Ставаш груп? Доведи го тази нощ на покрива, каза Шурк. Това е заговор, за да ме направи нещастен, нали? Оставете ме. И двамата. Ще се поразходя. Бък, като се върнеш вкъщи, вземи почисти малко. Не се съмнявам, че Шант ще дойде. Кажи, че ще се отбия утре по една важна работа. Каква важна работа? Не знам. Ще измисля нещо. Ти си имаш други грижи, впрочем, как върви работата по основите. Трупа се. Подреди я тогава. Не ме разбрахте, господарю. В график сме. Разбрахте аз. Просто съм безсърдечен. Хайде, тръгвам да завържа по-смислен разговор някъде. Обърна се да каже още две думи на Шурк, но тя си беше тръгнала. Проклета крадла. Тръгвай. Бък. Чакай, какво имаме за вечеря? Листа от банани. Не са отровни, нали? Разбира се, че не са, господарю. А стават ли за ядене? Добър въпрос, господарю. Наистина не знам. Техол го изгледа, после му махна да тръгва. Бък зави надясно затова техо усвърна наляво. Въздухът се стопляше, но все още беше свеж след дъжда. Мокри псета ровеха и смета в засъхващите локви. Котки трепеха тлъсти хлебарки и спалзели от шахтите. Един просек беше намерил парче сапун, стоеше гол под водата, шуртящо от един напукан дървен улей, покриваше се с мръсна пяна и пееше жална песен – Нашумяла преди стотина години. Гражданите се бяха възползвали от проливния дъжд за да изсипят нощните гарнета през прозорците, вместо да ги отнесат до най-близката обществена помийна яма. Заради това в някои от локвите плуваха разни неща, а вадите в канавките носеха отрупани смухи островчета, които се сбираха на брамчащи салове, заобиколени от жълтеникаво кафява слус. Чудесна вечер в град Ледерас. Помисли си техол и подуши въздуха, преди да вдиша дълбоко и да го издиша с доволна въздишка. Продължи до канала Квилас и тръгна покрай него към реката. Вдясно си издигаше гора от мачти, рибарските съдове бяха привързани да изчакат бурята. Екипажите трескаво се суетяха, за да могат да излязат в открито море, преди да е мръкнало. До един кей няколко градски стражи издърпваха труп от мътната вода, зяпачи им подвикваха съвети. Над главите им пляскаха скриле и крещяха чайки. Когато Старият дворец се показа пред очите му, Техол сви по една странична уличка и тръгна към кулите. Штом стигна до ниската рушаща се стена, погледна над засипания с отломки на равен двор към една от тях. Беше различно от останалите квадратна, а не кръгла. Странните триъгълни прозорци бяха тъмни, обрасли си съхнали лузи. Зацапаната с черно дървена врата беше загърната в сенки. Техол се зачуди как е могла да оцелее тази врата. Всяко нормално дърво щеше да е изгнило и да се е разсипало на прах преди столетия. Не можа да види никого в двора. Кетъл. Дете, тук ли си? Тя безшумно излезе иззад едно дърво, дребна и опърпана и го стресна. Добър номер, момиче. Има един художник. Идва да рисува кулата. Иска и мене да рисува, но аз и стоя зад дърветата. Това много го ядосва. Ти си този, който спи на покрива на къщата си. Много хора се опитват да те шпионират. Да, знам. Шурк ми каза, че ти, ъъ, се грижиш за тях. Тя ми каза, че може да ми помогнеш да разбера коя бях. Техол я изгледа. Виждала ли си Шурк напоследък? Само веднъж. Беше оправена. Едва я познах. Ами, може и с тебе да направим така, ако искаш. Мърлявото, покрито с печена кауличице, се намръщи. Защо? Защо ли? За да станеш по-малко забележима, например. Не би ли се радвала да изглеждаш както Шурк сега? Да се радвам? Да помислиш поне? Може. Изглеждаш добър. Като че ли мога да те харесвам? Не харесвам много хора, но тебе бих могла. Мога ли да те наричам татко? Шурк е майка ми. Всъщност не е, но аз така си я наричам. Търся си и братя и сестри. Помълча, после попита. Можеш ли да ми помогнеш? Ще се опитам, Кетъл. Шурк казва, че кулата ти говори. Не думи. Само мисли. Чувства. Страх я е. Има някой в земята, който ще помогне. Щом се освободи, ще ни помогне. Той е чичо ми. Но лошите ме плашат. Лошите ли? Кои са те? И те ли са в земята? Тя кимна. Има ли вероятност да излязат от земята преди чичути. Направят ли го, ще го унищожат всички ни. Мен, че чу и кулата. Така казаха. И това ще освободи всички други. А другите? И те ли са лоши? Тя вдигна рамене. Те не говорят много. Освен една. Казва, че ще ме направи императрица. Искам да съм императрица. Е, аз не бих и вярвал на тази. Такива обещания са подозрителни. Това и Шурк ми го каза. Но звучи много хубаво. Иска да ми даде много вкусни неща. Внимавай с нея, момиче. Сънува ли си някога дракони, татко? Дракони ли? Тя пак вдигна рамене, обърна се и рече през рамо. Стъмва се. Трябва да убия някого. Може би онзи художник. Турудъл Бризат, консортът на кралица Джанал, стоеше облегнат на стената, докато Бриз Бедикт водеше последните упражнения на учениците си. Публиката не беше нещо необичайно в тренировачния му режим с личната кралска гвардия, но все пак Бриз бе малко изненадан, че и Турудъл е сред зрителите повечето от тях владееха добре оръжията, с които водеше упражненията си. Консортът беше добре известен с ленивостта си привилегия, която във времената на дядото на Брис нямаше да се допусне за един млад и здрав ледериец. Четиригодишната военна служба от 17 години тогава бе задължителна. По това време бе имало многобройни външни заплахи. Блуроус на север – независимите непокорни градове държави на архипелага в морето, на драконите и различните племена в източната равнина бяха притискали ледър, тласкани срещу аванпостовете от един от цикличните експанзионистични режими на далечен коланс. Сега Блуроу сплащаше данък на крал Езгара Дисканар, градовете държави бяха съкрушени, само Шепа Козари и Рибари бяха останали по островите, а Коланс беше потънал в изолация след някаква гражданска война преди няколко десетилетия. На Бриз му беше трудно да си представи живот, в който да нямаш буквално никаква способност да се защитиш, поне след като си стигнал пълнолетие, но Торудъл Бризат бе точно такова същество. Консортът дори беше изразил мнение, че е само предтеча, първопроходник на човешки живот, в който воюването ще бъде оставено на длъжниците и душевноболните. Макар Бриз да се беше изсмял, когато чу какво е казал Бризат, неверието му беше започнало да се разклаща. Ледерийската военщина все още беше силна, но все повече се обвързваше с економиката. Всяка кампания предлагаше възможност за обогатяване. И сред цивилното население на търговци, за и всички онези, които обслужваха на нужди на цивилизацията, вече мълцина си правеха труда да се обучават в бойни умения. Едно подмолно презрение вече обагреше отношението им към войниците. Докато не им потребваме, разбира се, или докато не открият начин да печелят от действията ни, приключи упражнението и се позадържа, за да види кои ще напуснат залата и кои ще останат, за да се поупражняват сами. Повечето останаха и Брис бе доволен. Знаеше, че двамата напуснали са шпиони на кралицата в охраната. Иронията бе, че и всички останали знаеха тази подробност. Брис прибра меча в ножницата и закрачи към Турудал Бризат. Консорт! Леко кимване! Финат! Да не би да сте останали без работа! Не помня да съм ви виждал някога да идвате тук. Дворецът изглежда странно пуст, не мислите ли? Е, Виковете определено са понамалели. Турудъл Бризат се усмихна. Принцът е млад, финат. Някои изблици трябва да се очакват. Канцлерът би искал да поговори с вас, стига да ви е удобно. Разбирам, че сте се възстановили от загадъчното си изпитание. Кралските лечители, както винаги, проявиха цялата си вещина, консорт. Благодаря, че попитахте. Защо канцлерът иска да говори с мен? Бризат свира мене. Нямам право да питам. В случая съм само вестоносец, Финат. Бриз го изгледа и кимна. Приемам поканата на Трайбанг Ноу. След една камбана. Смятам, че е добре. Да се надяваме, заради всички нас, че това няма да бележи усилване на сегашната връжда между канцлера и цеда. Брис се изненада. Има връжда? Не бях чувал. В смисъл, освен, Хеме, е обичайният сблъсък на мнения. Помисли и добави, споделям безпокойството ви, консорт. Хрумвало ли ви финат, че мирът води до съперничества? Не. Това е безсмислено. Противоположното на мира е войната, а войната е крайен израз на съперничеството. Според вашето твърдение, животът се характеризира с люшкане между вражда по време на мир и враждава война. Значи не е съвсем безсмислено отвърнато родълбризат. Ние съществуваме в състояние на постоянен стрес. Както вътрешен, така и във външния свят. Свираме не. Можем да говорим за купнеш по равновесие, но душата ни изгаря от страст към разногласие. Ако душата ви е обезпокоена, скривате го добре, консорт. Това умение не липсва на никого от нас, Финат. Бри скривна глава. Нямам склонност да се отдавам на съперничество. Не мога да се съглася с постановката ви. Все едно, време е вече да си тръгвам, консорт. На път към жилището си се замисли над думите на Турудълбризат. Бризат. Тук като нищо можеше да се крие предупреждение, но освен очевидния навик, че нищо не е такова, каквото изглежда в двореца, това се приемаше за даденост, не можеше да се добере до потайните намерения на консорта. Стресът беше в нагласата на ума, поне според Бриз пораждаше се от гледната точка и оттенъка, през който човек гледа на света, а тези неща се оформяха от характера и възпитанието. Може би на някакво основно равнище борбата за живот пораждаше известен стрес, ала това не можеше да се оприличи с борбата, породена от активен ум, с хилядите му бури, от желания, чувства, безпокойства и страхове, с неумолимия му диалог със смъртта. Брисо отдавна бе осъзнал какво го беше привлякло към военното изкуство. На военния свят, от единичния двубой до военните кампании, по природа му беше свойствен редукционизмът, диалогът в него беше прост и прям. Заплахи, пазарлъци, компромиси се отхвърляха от острието от ледерийска стомана. Самодисциплината налагаше мярка на контрол върху собствената съдба което на свой ред смаляваше вредното въздействие на стреса още повече, след като на практикуващия военния занаят му станеше ясно, че смъртта често се сражава с помощта на слепия шанс, щом всичко друго се провали, тъй че човек нямаше друг избор, освен да приеме последствията, колкото и жестоки да са. Прости възгледи, над които човек можеше да поразсъждава в мигове на отдих, стига да реши, но никога, когато си лице в лице с врага, природните закони предполагаха определени ограничения и Бриз бе доволен от това ясно налагане на предвидимост достатъчно, за да укрепи скелето, около което градеше живота си. Животът на Торудъл Бризат беше много по-несигурен. Външността му и това, че беше привлекателен за други, бе изключителното му качество, а никакви грижи не можеха да задържат годините, които ги застрашаваха. Вярно, съществуваха алхимии и магии, които можеха да се впрегнат, за да се позапуши пробойната, но тъмният прилив не беше склонен на пазарлъци, тъй като съблюдаваше свои закони и тези закони бяха неумолими. Нещо по-лошо, ефикасността на бризат се предопределяше от прищевките на други. Колкото и да беше професионален, всеки негов партньор потенциално представляваше бездънен кладенец от сурови емоции, копнеещ да сграбчи бризат и да го впримчи. Външно, разбира се, имаше правила. Той беше консорт в края на крайщата. Кралицата вече си имаше съпруг. Древни закони обвързваха консорта и му забраняваха официални връзки с мъж или жена. Торудъл Бризат буквално не притежаваше никакви права. Децата, които можеше да направи, щяха да са безименни и без политическа власт. Всъщност от кралицата се изискваше да не допуска такива забременявания и до сега тя се беше придържала към тези забрани. Но според клюката Джанал беше отдала сърцето си на Бризат. И Трайбангнол, като нищо, можеше да е направил същото, с възможното последствие да се разкъса Старият съюз между кралица и канцлер. Ако това беше вярно, Торудал Бризат се беше превърнал в нещастното средоточие. Нищо чудно, че го мъчеше стрес. И все пак какви бяха личните амбиции на консорта. И той ли беше отдал сърцето си и ако да на кой любовник? Бриз влезе в стаята си, свали колана и бронята, после смъкна и влажните от пот долни дрехи. Намаза се с благоволно масло и го натри с дървена четка, облече чисти дрехи и се зае с официалното си снаряжение смени по-тежкия тренировачен меч в ножницата на кръста си с обичайния. Огледа за последен път скромното си жилище и забеляза, че ножовете на лавицата над леглото му са изместени. Това показваше, че в стаята е тършувал поредният шпионин. Не някой толкова небрежен, че да остави ножовете неправилно, това го беше направил онзи, който беше шпионирал шпионина, Табриз да разбере, че е минало поредното тършуване за кой знае какво е же седмично събитие напоследък. Влез. Брис прекрачи прага и очите му затърсиха изпрепълнената разхвърлена стая. Тръгна към гласа и зърна седа, увиснал в някаква сброя от ремъци, висяща от тавана. С лице надолу и на височина, около един човешки ръст от пода, Курокан носеше странен метален шлем с множество лещи, закрепени в рамка пред очите. На пода беше разгъната древна пожълтяла карта. Няма много време, цеда. Канцлерът ме помоли за кратка среща. Какво правите? Съществено ли е, момче? Да знам ли? Предполагам, че не. Просто попитах. Не поканата на канцлера. Не съм сигурен. Изглежда, все повече започват да гледат на мен като на основен играч в игра, от която нищо не разбирам. В края на Крайщата кралят рядко ме пита за съвет по държавни дела, за което съм вечно благодарен, защото съм се зарекал да не се въвличам в такива обсъждания. Така че нямам никаква възможност да влияя на мнението на Негово величество, нито бих искал да го правя. По този начин доказвам, че светът е кръгъл, каза Корукан. Нима! Ранните колонизатори от Първата империя не са ли доказали, че е очевидно? В края на крайщата те са го обиколили. Е, това е физическо доказателство, не теоретично. Исках да докажа същата истина посредством хипотеза и теория. За да проверите достоверността на методите ли? О, не въпросната достоверност вече е дадена. Не, момче, стремя се да докаже достоверността на физическото свидетелство. Такой, в края на крайщата, може да се довари на свидетелството на очите. Виж, ако математическото доказателство подкрепя такова практическо наблюдение, тогава стигаме поне до някъде. Брис се огледа. Къде са ви помагачите? Пратих ги при кралския майстор на лещи за още. Кога? Още сутринта. Да, точно след закуска. Значи висите така цял ден и се въртя насам-натам, не по свое желание. Съществуват сили, момче, невидими сили, които ни дърпат във всеки миг от съществуването ни. Сили, които са в конфликт, вече съм убеден в това. В конфликт ли? Как? Земята под нас ни привлича, свидетелство за което е кръвта, събрала се в лицето ми, замайването в тила ми, невидимите сили, които се мъчат да ме смъкнат долу, имах най-прекрасните халюцинации. И все пак съществува противоположна, по-слаба сила, която се стреми да ме повлече. Друг свят. Който обикаля в небето около този. Луната. Всъщност има поне 4 луни, момче, но другите не само са далечни, но и са вечно скрити от отразяването на Слънчевата светлина. Много е трудно да се видят, макар ранни текстове да намекват, че не винаги е било така. Причините за скриването им все още са неизвестни, макар да подозирам, че големината на нашия свят има нещо общо с това. Но пък е възможно изобщо да не са толкова далече, а да са по-близо, само че да са много малки. Относително. Брисо гледа картата на пода. Това е оригиналът, нали? Каква нова перспектива спечелихте с всичките тези лещи? Важен ли е въпросът? Вероятно, но косвено. Държах картата в ръцете си, момче, но после тя падна. Все едно бях възнаграден с прозрение. Всички континенти някога са били свързани. Какви сили, трябва следователно да запитат човек, са ги разкъсали. Кой ти предаде молбата на канцлера? Какво? А, Торудъл Бризат. Ах, да бедното, блудно, огрижено момче. Човек вижда толкова жалост в очите му или в държането му поне. Нима. И какво каза? Говореше за връжда между вас и канцлера. Е, нова връжда? Има ли такава? За пръв път чувам О. Значи няма. Не, момче. Сигурен съм, че има. Бъди така добър да понаучиш за нея и ще ми кажеш, нали? Брис кимна. Разбира се, цеда. Стига да мога. До това ли се свежда съветът ви? Да. Е, мога поне да ви помогна да слезете. О, не. Кой знае доколко още прозрения мога да стигна така. Можете също да загубите крайници или да получите припадък. Още ли си имам крайници? Брис отиде под седа и намести лявото си рамо под бедрата му. Развързвам ви. Бъди сигурен, че ще повярвам на думата ти, момче. А аз смятам да си поприказвам с помощниците ви, щом приключа с канцлера. Само по-внимателно с тях. Моля те. Ужасно забравят. След днешния ден едва ли ще ме забравят. Трайбангнол крачеше напред-назад, стиснал ръце зад гърба си. Каква е готовността на военните, Финат? Бри се намръщи. Преда Унутал Хебас сигурно ще е по-подготвена да ви отговори на това, канцлер. Тя в момента е неразположена, за това искам да попитам вас. Бяха сами в кабинета на канцлера. Отвън стояха на стража двама гвардейци. Горящите жертвени свещи излъчваха миризма на редки подправки от Коланс и придаваха на стаята смътно религиозна атмосфера. Храм от златни монети, а този човек е върховният жрец. Според указа армията и флотата трябва да се поддържат на ниво готовност, канцлер с осигурени запаси продоволствие за пълносезонна кампания. Както знаете, договорите с снабдителите постановяват, че по време на конфликт нуждите на войската са с предимство пред тези на всички други клиенти. Тези договори, разбира се, се поддържат и ще бъдат строго наложени. Да, да, финат. Но аз искам мнението на войник. Готови ли са кралските войници и способни ли са да водят война? Смятам, че да, канцлер. Ще ви държа отговорен за това мнение, Финат. Нямаше да се осмеля да го изкажа, ако не бях готов да застана зад него, канцлер. Внезапна усмивка. Чудесно! Кажете ми, взехте ли си вече жена? Мисля, че не сте. Макар да се съмнявам, че някоя девица сред благородничеството би се поколебала пред такъв късмет. Съществуват много наследени дадености, с които човек трябва да преживява. Финат и начинът, по който им отвръща, предопределя облика на живота му, независимо дали е мъж или жена. Извинете, канцлер! За какво намеквате? Фамилната ви история е добре известна. Финат. И аз храня дълбоко съчувствие към вас, както и към злочестите ви братя. В частност към Хул, за когото изпитвам най-искрена тревога, предвид склонността му да се въвлича в съдбоносни неща, които, строго казано, не са негова грижа. Признавам, че се тързая за него, тъй като не бих искал да имам повод да скърбя за вас и близките ви. Струва ми се, че сте твърде щедър в попълването на списъка ви от грижи, канцлер. Колкото до унаследените дадености, е, те са си моя работа, нещо, което несъмнено ще признаете. Колкото до Хул, допускам, че му приписвате твърде много власт в тези неща. Нима си въобразявате, че ви правя скрито предупреждение? Гнол махна пренебрежително с ръка и продължи да крачи. Обиждате ме, ако допускате, че съм такъв глупак. Нима един ловец на тюлени предупреждава тюлена за мрежата, стягаща се около него. Едва ли? Не, Финат, с вас приключих. Бъдете уверен, че няма да хабя повече съчувствие към вас и братята ви. Радвам се да го чуя отвърна Брис. Последва злъчен поглед. Моля затворете вратата след себе си на излизане. Финат разбира се, канцлер. Брис излезе в коридора и въздъхна. Нищо не беше успял да научи за загатнатата вражда между Гнол и Курукан. Май не беше постигнал нещо повече, освен да добави и себе си към списъка от врагове на канцлера. Последва втора, по-дълбока въздишка. Нищо не притежаваше от твърдата решимост на Хул. Нищо от лукавството на Техул. Единственото, което имаше, бе умението да борави с меча. А колко струваше това, след като нападателите му прилагаха инсинуации и заплахи в някаква словесна игра с ножове? За да отворят рани, които времето не беше изцерило, осъзна с неохота, че му трябва съвет. А това означаваше пореден дуел, този път с собствения му брат. Техол поне нямаше желание да наранява. Блудният да го благослови, той май няма никакви желания. Това, което желая заговори на мръщено Техол, е едно ядене, което наистина да започне с истинска храна. Нещо като основна предпоставка, че това, което ядеш, наистина е питателно на някакво основно ниво. Вдигна едно от черните отпуснати листа, огледа го за миг и насила го натика в устата си. Сдъвка го и погледна свирепо бък. Господарю, има маймуни, за които банановите листа са любимата храна. Тъй ли? И видът им вече е изчезнал, нали? Не знам. Просто предавам разказа на един моряк, чух го в една кръчма. Бил е пияница и лъжец. О, значи го познавате. Техол огледа стаята. Къде е облала? Трябва ми тук, за да може Шурк да оцени неговата. Дължина? Стойност. Къде е? На покрива. Скърби. О! На покрива добре скърбенето не. Дали му трябва някой, с когото да си поговори, как мислиш? С вас ли, господарю? Не. Още малко листа, ако обичаш. И не се скъпи с соса или каквото е там. Второто е вярно. Каквото е там? Ти не знаеш ли? Не. Господарю, просто изтече. Може да е от листата или от нещо друго. Напомня за. Те павичарници. Позна. Техол пребледня и бавно остави паницата. Току-що си помислих нещо. Бък се облещи и също остави паницата си. Моля те, господарю, не задълбавай в тази мисъл. Все се връща. Мисълта. Вечерята. И изведнъж стана. Време е за малко чист въздух. Нещо против да те придружа. Ни най-малко, бък. Явно, докато си готвил това ядене, здраво си се потрудил да пренебрегнеш впечатленията, които може да си получил. Разбирам, че това усилие може доста да те е изтощило. А ако не е, би трябвало да е. Отвън се чуха стъпки и двамата се обърнаха. Завесата на входа се дръпна на страна. А, Шант, тък му се чудехме кога ще дойдеш. Ти си лъжец и крадец, Техол Бедикт. Богове, с какви хора съм се събрал из мармори и бък, Шант на в стайчката, Рисарх и Хеджун влязоха след нея. Техолза отстъпва към задната стена, която съвсем не беше достатъчно далече. Излишно е да казвам, че съм впечатлен. Шант спря. От какво? Беше стиснала Юмруци. Ами от енергичността ти, от какво? В същото време разбирам, че нехайно съм пропуснал да насоча възхитителната ви енергия, Шант. Вече ми е ясно, че вие и трите всъщност имате нужда от по-пряко включване в нечестивото ни начинание. Пак започва израмжари Сарх. Трябва да го пребием, още сега и на място добавих е Джун. Виж какви ги върши. Шант само преди една камбана казваше, че млъкни сряза я шант. Пряко включване, каза. Най-после. Крайно време е и никакви игри, никакви увъртания повече, кучи сине. Говори, за да си спасиш живота. Разбира се, отвърна с усмивка Техол. Моля, отпуснете се, чувствайте се удобно. Достатъчно ни е удобно. Говори. Ами, не изглеждате много удобно. Техол. Е, щом настояваш. Значи така. Сега ще ви дам списък от имена, който ще трябва да запаметите. Хорул Естерикт от Къргулив. Мирик Блънт, най-старият от фамилията Блънт, собственик на ледерийска стомана Блънт и оръжие Блънт. Ступал род – Зърненият магнат от Форт Шейк. Брат му Пурист, пивоварят. Еродинас, кралицата на плантациите Ръждивец, при Дисент. Финансистите Брук Стифен, Хорул Ринесикт, Грейт Чизев от Ледерас, Хепър Плизър от Трейт. Лихварите Друстеникт, Пралит Пев, Баракта Илк, Астър Таран, Листри Моликт, всички от Ледерас. Тараф Хидън от 11-та стая, жилища Чобор на улица Тюлен. Трейт, до тук запомни ли ги? Шант го гледаше отсъклена. Още ли има? Десети на 15. Да ги убием ли искаш? Попита Хеджун. Блудният да ме пази? Не. Искам да започнете да изкупувате дялове от предприятията им. Под различни имена, разбира се. Гоните 49%. Стигнем ли до там, ще сме готови за удар. Целта, разбира се, е контролният пакет, но това ще стане само с внезапна атака, а за нея разчетът във времето трябва да е съвършен. Така или иначе, щом постигнете всичко това, в смисъл изкупуването, не правете никакви по-нататъчни ходове, просто се върнете при мен. И как ще си го позволим това? Попита Шант. О, пари има. Техол махна небрежно с ръка. Това, което вложих за вас, е спорядъчна възвръщаемост. Дойде му времето да се възползваме от нея. Колко възвръщаемост? Повече от достатъчно за. Колко? Не съм го смятал точно. Около пико бади се бък. В името на блудния. Шант зяпна техол. Но аз не съм те видяла да направиш нищо. Ако беше шант, значи не съм бил достатъчно предпазлив. Значи най-добре почнете с имената, които ви дадох. Следващият списък може да почака. Хайде, че тази нощ имам насрочени срещи. Какви срещи? Меме, това онова. И ако обичаш, моля те никакви нахлувания повече през входната ми врата. Рано или късно ще се забележи, а това може да е лошо. Какво ядяхте двамата? Изведнъж попита Рисарх и сбърчи нос. Това онова отвърна бък. Хайде да си ходим под Канишант, приятелките си. Облава може случайно да се появи. Сигурен съм, че ще се появи, каза Техол и усмихнат придружи трите до прага. Сега си поспете добре. Чака ви тежка работа. Хеджун се извърна. Каргулив. Хурул кой беше? Шантия дръпна навън. Все още усмихнат, Техол придърпа завесата, затули входа и се обърна. Това мина добре. Рисарх имаше нож, рече Бък. Затъкнат в ръкава над китката. Тъй ли? Затъкнат. Да, господарю. Техол отиде до стълбата. Вярвам, че и ти си имал ножове под ръка. Никакви ножове нямам. Техол се обърна. Какво? Добре де, къде са ни всичките оръжия? Никакви оръжия нямаме, господарю. Никакви. А имали ли сме изобщо? Не. Няколко дървени лъжици. А добре ли се оправяш с тях? Много. Е, значи всичко е наред. Идваш ли? След минутка, господарю. Хубаво. И гледай да попочистиш. Ужасна мръсотия е. Ако намеря време. Облала Пунк лежеше по очи на пода до леглото. Облала, какво ти е? Нищо отвърна приглушено гигантът. Какво правиш? Нищо. Е. Скоро ще имаме гостенка, иска да се запознае с теб. Добре. Може би ще е добре за теб да се постараеш да й направиш добро впечатление, каза Техол. Добре. Това може да се окаже малко трудно, облала, ако продължаваш да лежиш така. Когато се качих, признавам, помислих, че си умрял. Замълча, помисли малко и лицето му светна. Знаеш ли, всъщност това може да се окаже добре. Изкърцаха Бутуши и Шурк Елале пристъпи оценките. Това ли е той? Подрани. Тъй ли? О! Е, чакаш някой некромант да го съживи или какво? Щях, ако беше умрял. Облала, хайде стани, ако обичаш. Искам да те запозная с Шуркелале. Тя ли умрялата? Попита той, без да помръдне. Крадлата, дето се удавила. Вече имаш нещо против мен, отвърна унило Шурк. Още не сме стигнали до това, каза Техол. Стани, ублала. Шурк има някои, хеме, потребности. Ти можеш да ги задоволиш, а ти в замяна караш шант, Рисарх и Хеджун да напуснат. Защо да напускат? Израмжа облала. Защото Шурк ще им каже. Аз ли? Вижте, каза раздразнено Техол, и двамата не ми помагате така. Ставай, облала. Не е нужно прекъсна го Шурк. Само го обърни. О, добре. Много мило. Тъпо, но мило. Техол клекна до облала, пъхна ръце под грамадния мъж и го надигна. Изпъшка, надигна още веднъж, но без резултат. Престани каза със странен глас Шурк. Така ще ме разсмееш. А точно сега смехът ще е скъп. Проснат върху облала, техол я изгледа отдолу. Скъп. Ами всички тези подправки. Кажи ми, облала, какво видя, докато газаше по дъното на канала. Кал. Друго. Боклуци. Какво още? По какво стъпваше? Тела? Кости. Раци. Стари мрежи. Счупени грънци, Мебели. Мебели. Вършиха ли работа? попита техол. Ами, имаше един стол. Но не сядах на него. Тела повтори шурк. Да. Много тела. Колко дълбок е бил каналът първоначално? Междувременно бък се беше качил и при този въпрос техол се обърна към слугата си. Ти трябва да знаеш, нали си инженер и прочие. Но аз само се преструвам на инженер и стъкна бък. Тогава се престори, че знаеш отговора на въпроса на Шурк. Разправяха, че седем високи мъже може ли да се покачат един върху друг на раменете си. Прави, и последният ще може да протегне ръце нагоре и да стигне повърхността. Толкова, че да могат големи търговски кораби да минат по цялата му дължина. Не бях далече от повърхността, каза облала и се обърна, без да мисли за Техол, който изким тя, и тупна от другата страна. Можех почти да я стигна, добави гигантът, стана и се изтупа от прахта. Това е голям буклук, подхвърли бък. Не лъжа. Не казах, че лъжиш. Е, кой тогава убива всички тези хора? Попита Шурк. Всичко това го оставете, каза Техол, докато се изправяше и пъшкаше. Шуркелале, позволи ми да ти представя облала пунк. Разходката по канала е много приятна нощем, нали? В смисъл, не в него. По край него, просто за разнообразие. Идеално е за романтична разход. Смятам да ограбя имението на Джеро Неберикт, обърна се Шурк към облала. Но има много скрити пазачи, с които трябва да се оправя. Можеш ли да им отвлечеш вниманието, облала Пунк? Грамадният мъж се почеса по брадичката. Не знам. Нямам нищо против тях. Те не те харесват. Тъй ли? Защо? Без причина. Просто не те харесват. Тогава и аз не ги харесвам. Така казваш, но не виждам доказателство. Искаш доказателство? Добре. Да вървим. Шурк пъхна ръка под мишницата му и го поведе към другия край на покрива. Ще трябва да скочиш на другия покрив. Не мисля, че можеш да го направиш, облала. Не и без шум поне. Мога пък. Ще ти покажа, че мога. Дай да видим. Техол зяпна след тях, после се обърна към бък. Слугата свира мене. Сложностите на мъжкия ум, господарю. Заради дъжда през деня, Нощният въздух бе станал блажено прохладен. Брис излезе от двореца през една от страничните служебни врати и се запъти по обиколен маршрут към жилището на брата си. Макар да беше почти полунощ, по улиците все още имаше хора. Никога не се беше чувствал уютно в многолюдния мръсен лабиринт на ледерас. Лицето на богатството беше скрито и оставаше само дрипавият лик на бедността. А това понякога бе смазващо. Освен длъжниците оставаха изгубените, онези, които напълно се бяха предали, а сред тях човек можеше да види не само бежанци от покорени племена, но и ледери и то повече, отколкото можеше да си помисли. Въпреки целия този взривен растеж, който тласкаше кралството нагоре, като че ли все по-голяма част от населението оставаше на дъното и това беше тревожно. В кой ли момент от историята на Ледерас, замисли се той, тази необоздана алчност се бе превърнала в добродетел. Равнището на необходимото самооправдание се люшкаше в собственото си тавтологично объркване, и като че ли самият език бе най-силната му броня срещу здравия разум. Не можеш да изоставиш всички тези хора. Те са извън безспирната възбуда и страст на трескавото трупане извън са и могат да гледат на тях с нарастващо отчаяние и завист. Какво ще стане, когато гневът измести безпомощността? Войнишките редици във все по-голяма степен се попълваха с набори от най нишите слоеве. Обучението, приемливият доход и пълният корем бяха потиците, ала тези войници не изпитваха обич към цивилизацията, която се кълняха да защитават. Вярно, мнозина от тях се записваха с мечти за плячка, за ограбено богатство и за спечелена слава. Но тези блага идваха само с агресия и успешна агресия при това. Какво щеше да стане, ако войската се окажеше в отбрана? Ще се бият, за да защитят домовете си и онези, които обичат. Разбира се, няма причина за безпокойство, нали? свърна по уличката, водеща към дома на Техол, и чу някъде оттатък за немарената сграда шум като от яростна свада. Някакви неща падаха и трещяха сред какофония от викове, които завършиха с врясък. Поколеба се. От тази уличка не можеше да стигне до източника на шума, но покривът на Техол щеше да му позволи да погледне в отсрещната, за това продължи. Почука на рамката на вратата с дръжката на ножа си отговор не последва и той дръпна завесата и надникна вътре. Самотно полюшваща се лампа, смътно сияние на жерта в огнището и гласове, идещи отгоре. Влезе и се заискачва по паянтовата стълба, качи се на покрива и видя техул, и слугата му стояха на ръба на покрива и гледаха надолу сигурно към уличната свада, която продължаваше. Техол подвикна бриз. Това не е ли за градската стража? Брат му се обърна и поклати глава. Не мисля, брат ми. Скоро ще се разреши. Не си ли съгласен, бък? Така мисля. Той почти се измъкна, а на онази старица вече и привършват нещата за хвърляне. Брис се приближи и също погледна. Някакъв грамаден мъж се мъчеше да се измъкне от купчина прашна зидария и се снишаваше да не го улучи някой от предметите, които хвърляше една старица. Какво става? Един мой приятел. Скочи на оня покрив от тук. Съвсем леко според мен. Но после покривът подаде, уви. Виждаш, доста едър е. Злополучният приятел най-сетне се беше измъкнал. Като чили спадането си беше сринал повечето стена. Цяло чудо беше, че изглеждаше невредим. Защо е скачал от покрива ти, Техол? Хвана се на бас. С тебе? О, не! Никога не се ловя на бас. С кого тогава? С слугата ти? С мен. Разбира се, че не, Финат. С друг гост обясни Техо: Който си отиде, макар че не е стигнал далече, предполагам. Някъде и сенките чака, скъпия облала. Облала? Облала, пунк. А, да сега го познах. Приятел, Техол, този човек е престъпник. Който доказа невинността си в канала. Това не е невинност, а упорита воля. Воля, която блудния щеше със сигурност да отслаби, ако облала наистина беше виновен за престъпленията, за които беше обвинен. Техол, наистина. Брат му вдигна вежди. Ти, войникът на краля хулиш правосъдната ни система. Техол, кралят хули правосъдната ни система. И все пак, Брис. Какво правиш тука, между другото? Дойдох за съвет. Тъй ли? Е, дали да не се отеглим в някое по-самотено кътче на покрива ми? Ела с мен, ей онзи ъгъл отсреща е идеално място. Долу няма ли да е по-добре? Ами, щеше, ако бък си беше направил труда да почисти. В момента жилището ми е ужасно разхвърлено. Долу не мога да се съсредоточа нито за миг. Стомахът ми се обръща при мисълта. Че предстои вечеря, подхвърли зад него бък. Братята се обърнаха и го изгледаха и бък махна вяло с ръка. Добре де, аз съм долу. След като се скри от очите им, Брис се окашля и каза. В двореца има фракции. Интриги. И както изглежда, някои хора искат на сила да ме въвлекат, въпреки че единственото, което искам аз, е да остана лоялен към краля. Аха! А някои от тези фракции съвсем не са лоялни към краля, не по начин, който може да се докаже по-скоро е въпрос на претълкуване какво действие ще послужи най-добре на интересите на краля и кралството. Е, това са две съвсем различни неща. Кралските интереси спрямо интересите на кралството. Най-малкото предполагам, че те по него виждат така, а кой знае, може и да са прави. Може, Техол, но имам съмнение. Техол скръсти ръце и се загледа над града. Значи имаме фракцията на кралицата, която включва принц Квилас, канцлер Трайбангнол и първия консорт Турудал Бризат. Пропуснах ли някого? Бриз на брат си и поклати глава. Офицери и гвардейци, разни шпиони. И фракцията на самия крал. Цедак Курукан, първия внух Нифадас, предаунутал Хебас и може би първа конкубинка Нисал. И! Разбира се, ти. Но аз не искам да съм в никаква фракция. Ти си кралският защитник, братко. Доколкото разбирам, нямаш голям избор. Техо, безпомощен съм в такива интригантски игри. Тогава не казвай нищо. Никога. Какво ще ми донесе това? Ще ги убеди, че си по-умен от тях. И по-страшното, че знаеш всичко можеш да виждаш през маските им. Но аз не мога да виждам през маските им, Техол. Следователно не съм полмен. Разбира се, че си. Просто трябва да го възприемеш като дуел. Всъщност да възприемаш всичко като дуел. Финт, париране, удар, това е то. Не е сложно. Лесно ти е да го кажеш измърмори бриз. Замълчаха, загледани към притъмнелия град. По пасажите край канала бяха запалили лампи, но самата вода бе черна като мастило, виеше се като ленти на забрава между тежките тромави сгради. Други светлини се полюшваха по улиците, понесени от хора, тръгнали по работата си. Въпреки светлините обаче над града господстваше тъмнината. След малко Брис промълви – мисля си за хул. Не бих могъл да те обнадежда много. Стремежите на брат ни нямат нищо общо със самосъхранението. Според мен си е наумил, че скоро ще умре. Бриз кимна. И ако може, продължи Техул, докато умира, ще повлече надолу колкото може повече от ледър. Само поради тази причина някой трябва да го спре. Категорично. А отмъщението на тези убийци ще се очаква от мен, каза Брис. Не, непременно. В края на крайщата ти си верен преди всичко на краля. Дори повече, отколкото на семейството си. Е, да. Ако не направя нищо, ще се приеме за страхливост. По-лошото е, че не мисля, че бих могъл да се изправя срещу убийците на хул, без да посегна към меча. Може би ще трябва, Брис отвърна техул и добави. Разбира се, аз не съм толкова обвързан от такива забрани. Бриз го изгледа продължително. Готов си да отмъстиш за хул. Разчитай на това. След малко, Брис се усмихна. Техол го погледна и кимна. Така е идеално, братко. Когато се изправиш срещу тях, покажи тази усмивка. Ще внуши ужас в сърцата им. Брис въздъхна и отново се загледа към града. Външно тримата изглеждаме толкова различни. И сме различни отвърнате от хол. Свежда се до начините – а всеки от нас си е хванал своята пътека. В същото време, уви, всички трябва да живеем с еднакво, особено неприятно наследство. Свирамене и придърпа нагоре провисналите си гащи. Три камъка в един бързай. Всеки подложен на същата буйна вода, но всеки оформен различно според естеството си. И кой от нас е пясъчникът? Хул той е най-изроненият от всички ни. Виж, ти си базалт. А ти, Техул. може би смесица от двата, което води до окаян резултат. Но мога да го преживея. Може би. Но ние останалите. Има един въпрос, по който можеш да ми помогнеш, братко. Така ли? Да предположим, че в двореца има хора, които записват скрита информация. Хора, които анализират разни събития, тенденции, такива неща. Цяла армия са Техол. Така. Би ли могъл да направиш за мен някои дискретни проучвания? За какво? В си изчезват хора. Годишни бройки. От този сорт. Що ми искаш? Защо? За сега само от любопитство. Какво си намислил, Техол? Това онова? Бри се намръщи. Пази се. Добре. Това подуши ли го? Бъг вари чай. Не ми мирише на чай. Бък е пълен с изненади. Да слизаме. Аз поне съм жаден. Шурк Елеле видя как облала Пунк излезе на пътя на двамата пазачи, които идваха откъм ъгъла на външната страна на имението. Остана им време само колкото да вдигнат стъписано глави, преди да замахне. Изпука челюст, свитата му фиумрук ръка, продължи замаха си и се стовари в слепоочието на другия. И двамата рухнаха. Облала се спря за миг, погледна ги и тръгна да търси още. Шурки излезе от сенките и се приближи до стената. Поръждиво червения камък бяха поставени прегради, но тя знаеше, че ще са свързани с опит за нахлуване на живо същество. С телесна топлина, с влажно дихание, ступането на сърце свързаните с движение бяха много по-скъпи за поддържане и щяха да са ги запазили за главната постройка. Стигна до стената, спря, за да се огледа за последен път и бързо се изкатери. Повърха имаше набити остри, като браснач железни парчета, които се врязваха дълбоко в дебелите и кожени ръкавици. Докато се издърпваше нагоре, парчетата пробиха пластовете кожа и се забиха дълбоко в дланите й, което само укрепи хватката й. След това щяха да изашият разрезите, за да не могат в тях да проникнат лиши, насекоми и разни други твари. Надигна горната част на тялото си и огледа двора долу. След като не видя никого, се прехвърли и се смъкна от другата страна. Издърпа лявата си длан от забилите се шипове и вкопчи пръсти в ръба, после освободи и дясната бързо се спусна и се присви в сенките под стената. Напред, между нея и Целтай, имаше още десетки стражи. Мъже! Но не, не можеше да мисли сега за това. По-късно, Сублала. За жалост, невидимият и вътрешен гост не разбираше колко сладко е очакването. Познаваше само глада, а гладът трябваше да се оталожи. Естеството на живите неща, за разлика от мъртвите, помисли си тя. При преноста, неудовлетвореността, бремето на страстите. Беше забравила. При входа на имението стояха четирима пазачи, по един от двете страни на двукрилата врата, другите двама от двете страни на широките стъпала. Изглеждаха отекчени. На следващия етаж имаше тераси, малките им врати щяха да са защитени с прегради. Най-горният включваше три тавански помещения с триъгълни прозорци и стръмни, покрити с каменни плочи, стрехи. Навътре покривът на имението беше плосък и с ниски стени, цяла гора от растения в големи саксии и ниски криви дравчета. Изкрити между тях пазачи, Общо взето имението изглеждаше недостъпно. Точно както и допадаше. Тя тръгна към най-близката пристройка, Сайвант с наклонен покрив, с лице към двора. Няколко предпазливи безшумни стъпки и спря до Сайванта. И зачака. Чуха се няколко силни удара по входната врата. Четиримата пазачи на входа на имението се изправиха и се спогледаха. На улицата и в уличката зад имението патрулираха поне 8 от другарите им. За гост беше много късно, а и господарят Джерон Еберикт не си беше у дома. От друга страна, можеше да е негов пратеник. Но в такъв случай щеше да има сигнал от външния патрул. Шурк видя как заключиха, че става нещо необичайно. Двама опазачите тръгнаха към портата с ръце на дръжките на мечовете. Когато стигнаха до средата на двора, ударите секнаха. Те забавиха и извадиха уражията. Две стъпки от портата. Двете масивни крила рухнаха с трясък навътре и събориха и двамата под грамадата потрушено дърво и бронз. Инерцията на облала го отнесе напред, през падналите крила и мъжете под тях. Пазачите до вратата се развикаха и хукнаха към великана. «Кво съм ви направил, бе?» Ревна облала или поне това бяха думите, които се щуха на Шурк, излязоха почти нечлено заради кипналия му гняв, докато връхлиташе срещу двамата. За миг Шурк се притесни човекът и беше невооръжен. Мечовете и свистяха. Облала махна с ръка, все едно пропъждаше муха и едното оръжие изхвърчава въздуха а другото заора по каменните плочи в краката на великана. Замах сопъкото на ръката и стъпалата на най-близкия пазач се отлепиха от земята. Другият пищеше и отстъпваше. Облала се пресегна, спипа го за дясната ръка, дръпна го към себе си и изрева. Кво искаш ти бе? И вдигна пазача и го разтърси. Дранченето на бронята заглуши неразбираемия му рев. Нещастникът се отпусна в ръката му и зарита безпомощно. Облава го пусна и вдигна глава. Към него от двете страни на имението тичаха стражи. Той изпъшка, обърна се и побягна през зейналата порта. Шурк погледна към покрива. Горе имаше четирима, бяха зяпнали след бягащия гигант и тък му вдигаха късите си копия за мятане но облава вече бе профучал през арката. Шурк затича по край стената. Запристъпва безшумно към стълбището, излезе на площадката и се шмугна през останалия без охрана вход. Чу как някой отвън извика да държат портата потоко, но явно никой не се беше обърнал да погледне към входната врата. Озова се в приемна със стени, покрити с фрески, описващи как Джерон отчаяно брани живота на крал Есгара Дисканар спря и извади нож, драсна мустаци на мъжественото му гордо лице, после продължи и влезе в просторно помещение, обзаведено като тронна зала, макар че тронът пишно разбовано чудовищно изделие с висок гръб беше просто в челото на дълга маса вместо върху подиум. Въглите на залата имаше врати, всички с богато разбовани рамки. И една пета, тясна и разположена в дъното, вероятно зад нея беше слугинският коридор. Нямаше съмнение, че обитателите на къщата вече са се разбудили. Но нали бяха слуги длъжници до един, щяха да се крият под наровете си, докато траеше цялата тази страшна шумотевица. Тръгна към последната врата. Коридорчето зад нея беше тясно и слабо осветено. От двете му страни се редяха малки килии, скрити зад завеси с жалките жилища на слугинския персонал. Никаква светлина не строеше изпод завесите, но Шурк долови шумолене от една в средата на коридора и приглушено ахване от друга, по-близо и вляво. Стисна ножа, стегнат под лявата и мишница, натисна здраво острието в ножницата и го измъкна с изкърцване. Още ахвания и оплашено скимтене. Продължи с бавни стъпки по тесния коридор, като от време на време спираше, но не толкова дълго, че да предизвика нечи и писък стигна до напречен коридор. Вдясно свършваше при кухнята. Вляво имаше стълбище, водещо както нагоре, така и към мазетата. Шур кряско се извърна към коридора, по който бе минала и изсъска. Спете! Само обикалям. Тук няма никой, милички. Отпуснете се. Кой е това? Попита някой. Кой го интересува? Отвърна друг глас. Нали ти казаха, Прист, лягай да спиш? Но Прист продължи. Само, че не го познах. Да, и не си градинар, а си истински жив герой, а. Прист? Само казвам, че. Шурк тръгна обратно и спря пред завеската на Прист чу зад нея е движение, но мъжът беше притихнал. Тя дръпна на страна мръсното ленено платно и се шмугна в стайчката. Вонеше накал кал и оборски тор. В тъмното едва успя да различи едрата при фигура до стената в дъното мъжът бе дръпнал одеялото до брадичката си. А, прист промълви Шурк почти шепнешком и пристъпи още крачка напред. Можеш ли да пазиш тишина, Надявам се, защото смятам да прекарам малко време с теб. И добави, докато разкопчаваше колана си. Не се притеснявай, ще е приятно. Две камбани по-късно Шурк вдигна глава от мускулестата ръка на шумно хъркащия градинар и съсредоточено се вслуша. Горкият кучи син се беше изтощил бързо, дано облала да се справяше по-добре, а и цялото това хленчене и скимтене беше отвратително. Що мековете от камбаната заглъхнаха, се възцари тишина. Пазачите се бяха върнали скоро след като се беше шмугнала в килията на прист. Шумните приказки и лютите рогътни показваха, че облала се е измъкнал, макар помощта на домашния знахар, която потърсиха да говореше, че е имало още един-два сблъсъка. От тогава всичко се беше успокоило. Имението беше претърсено повърхностно, но не и жилищата на слугите, което намекваше, че на домашната стража не й беше хрумнало за отклоняване с цел проникване. Небрежност, показателна за липса на въображение. Общо взето както беше очаквала. Свръхнадменните господари страдаха от тази слабост. Инициативата бе нещо опасно, защото можеше да се сблъска с надутото самомнение на Джерон. Шурк се измъкна от уморената детинска прегръдка на прист, стана и тихо нахлози дрехите и снарежението си. Джерун трябваше да има кабинет в съседство с личните си покой. Хора като Джерун винаги имаха кабинети, обслужваха нуждата им от легитимност. Защитите му щяха да са сложни, магията скъпа и изпипана старателно. Но не толкова сложна, че да обърка един финат. Следователно, механизмите за изключването и щяха да са прости. Другото, което трябваше да се отчете, разбира се, бе фактът, че Джерон отсъстваше. Най-вероятно щеше да има допълнителни препятствия, които нямаше да може да се обесилят. Подозираше, че обликът им ще е свързан с живота, тъй като другите видове бе по-лесно да се задействат неволно. Тихичко пристъпи в коридора хъркане и сумтене на спящи и нищо друго. Доволна, Шурк отида до напречния коридор и сви наляво. Докато се качваше, внимателно стъпваше по краищата на стъпалата, където свръзките намаляваха въроятността от издайническо изкърцване. Излезе на първата площадка, пристъпи към вратата и спря. Замря. По вратата беше прокарана спусъчна жица, наместена от последния слуга, използвал коридора. Понякога най-простите алармени устройства успяваха, докато по-сложните се проваляха, ако не за друго, то само защото крадецът очакваше да се натъкне на нещо сложно. Тя обезвреди механизма и натисна дръжката. И се озова в друг слугински проход, минаващ успоредно на официалния коридор, което говореше, че разположението в имението на Джерон е типично. Намери вратата точно където бе очаквала, вдясно в отсрещния край. Още една спусъчна жичка, която се наложи да освободи, след което пристъпи през прага. Коридорът беше неосветен умно. Три врати по отсрещната стена, от стаите зад тях не строеше светлина беше съвсем сигурна, че е открила личните покой на Джерон Еберикт. Едва различими в сумрака. На най-близката врата бяха изрисувани многобройни тайнствени символи. Шурк пристъпи, за да ги огледа. И замръзна, когато нечи глух глас каза. Нека дърност. Той поне казва така. И сега трябва да му се отплатя. Тя се обърна. Бавно. Видя седнал мъж, опрял гръб на стената и изпружил крака, килнал глава на една страна. Ти си умряла, рече мъжът. Това за е или наблюдение? Просто нещо общо за двама ни отвърна той. Не ми се случва много често напоследък. Знам точно как се чувстваш и Джерун те е поставил тук да пазиш стаите му. Това е наказанието ми. За некадърност. Да. Джерун не уволнява хора, знаеш ли. Убива ги и след това, зависи колко има ядосан, или ги заравя, или ги задържа известно време. Предполагам, че след време ще ме погребе. Без да ти освободи душата, често забравя за това. Тук съм, за да му ограбя всичко, което има. Ако беше жива, щях да те убия по някой чудовищен, ужасяващ начин. Щях да стана от този стол, да затътре крака, да протегна ръце и да задращя въздуха с пръсти. Щях да издавам зверски звуци, да стена и да съскам, все едно, че жадувам да впия зъби в гърлото ти. Това със сигурност би спряло всеки крадец. Живде. Щеше. Пък и аз щях да се позабавлявам. Но аз не съм жива, нали? Не си. Но имам един въпрос към теб и е важен. Добре. Питай, защо, след като си мъртва, изглеждаш толкова добре? Кой ти е подстригал косата? Защо не гниеш като мен? Да не са те натъпкали с билки. Грим носиш ли? Защо бялото на очите ти е толкова бяло? Устните ти защо са толкова лъскави? Шурк помълча за миг, после попита. Това ли беше единият ти въпрос? Да. Ако искаш, мога да те запозная с хората. Допринесли за новата ми външност. Сигурна съм, че могат да направят същото и за теб. Наистина ли? Дори маникюр. Абсолютно. А да ми подострят зъбите. Нали, разбираш, да ги направят по-остри и страшни? Е, не знам колко ще си страшен с фризирана коса, грим идеални ногти и лъскави устни. Но остри зъби. Не мислиш ли, че острите зъби ще плашат хората? Защо просто не се задоволиш с тези? Повечето хора се плашат от гниещи неща, от неща, които гъмжат от червеи и миришат като прясно отворен гроб. От зъби и ногти, извити като на хищни птици. Харесва ми! Мисленето ти имам предвид. Благодаря. Е, трябва ли да се притеснявам за тези прегради? Не. Всъщност, мога да ти покажа къде са всички механизми за алармите. Това няма ли да те издаде? Да ме издаде? Хеме. Ами, аз идвам с теб, разбира се стига да можеш да измъкнеш и двама ни от тук. О, разбирам. Сигурна съм, че ще се справим. Как се казваш, между другото? Харлест е Берикт. Шурк го изгледа очудено. О! Но ти умря преди 10 години, поне според брат ти. 10 години. Само това ли знаеш? Казат, че си паднал по стъпалата. Или нещо подобно. Паднал по стъпалата. Или хвърлен от терасата. Може би и двете. А какво не си успял да направиш, че си наказан така? Не помня. Помня само, че бях некадърен. Това беше много преди Джерон да спаси живота на краля. Как е могъл да си позволи магията, нужна да обвърже душата ти към тялото? Мисля, че го нарече услуга. Шурк се извърна към вратата. Тази ли е за кабинета му? Не, това е стаята, в която си ляга с любовниците си. Ти търсиш е и тази тук. Възможно ли е някой да ни чуе в момента, Харлест? Не. Стените са дебели. Последен въпрос. Шурк го погледна изпитателно. Защо Джерон не те обвързал с магия за вярност? На бледото му лице се изписа изненада. Ами, нали сме братя? Преодоляха алармите и влязоха в кабинета на финат Джерон Еберикт. Той не държи много пари тук, каза Харлест. Предимно платежни нареждания. Разпръсва си богатството, за да го защити. Много разумно. Къде му е печатът? На бюрото. Много неразумно. Направи ми услуга и почни да ги събираш тези нареждания. Шурк отида до бюрото и вдигна масивния, пишно украсен печат и дебелите восъчни отливки, струпани до него. Този восък е с уникален цвят, нали? О, да. Много плати за него. Харлест отида до една от стените, смъкна един гублен и се видя малка вратичка. Той обезвреди няколко жички и я отвори. В нишата, освен купчи на ръкописи, имаше малка инкрустирана с скъпоценни камъни котия. Какво има в котията? Попита Шурк. Харлест я вдигна и я подаде. Парите му в брой. Както казах, никога не държи много. Тя огледа за копчалката, увари се, че няма клопка, завъртя я и вдигна капачето. Не били много ли? Харлест тази кутия е пълна с диаманти. Той се приближи, награбил цял наръч свитъци. Така ли? Мислят, че е осребрил поне няколко акции. Сигурно е. Обаче защо? За да ги използва за нещо много скъпо. Е, ще трябва да се оправи без тях. Джерун много ще се ядоса. Харлест поклати глава. Ще побеснее. Ще почне да ни гони и няма да спре, докато не ни намери. И тогава какво? Истезания. Ние не изпитваме болка. Или ще ни убие. Ние вече сме умрели. Ще си прибере парите. Няма да ги намери, ако вече не съществуват. Харлест се намръщи. Шурк се усмихна, затвори кутийката и я заключи. Не, че на нас ни трябват, нали? Това е все едно да хвърлиш Джерон от терасата или да го бутнеш по стъпалата, само че финансово вместо физически. Ама той ми е брат. Който те уби, но не ти позволява да умреш. Вярно. Значи излизаме през терасата. Имам един приятел, който скоро ще започне друга отвличаща атака. Смен ли си, Харлест? И ще ми направят остри ногти, нали? Обещавам. Да вървим тогава. Вече почти се съмваше и земята димеше. Кетъл седеше на един изгърбен корен и гледаше бавно, влачещия се през сухата трева около дървото. Крак мъжът беше изгубил бутуше си при борбата. Тя видя как пръстите се размърдаха миг преди черната пръст да ги погълне. Беше се борило упорито, но след като челюстта му беше отпрана и гърлото му се напълни с кръв, съпротивата му не продължи дълго. Кетъл облиза пръстите си. Добре, че дървото все още беше гладно. Лошите под земята бяха започнали лува си, дращеха, пълзяха и убиваха всичко по-слабо. Скоро щяха да останат само шепа, но те щяха да са най-лошите. И тогава щяха да излязат. Не го очакваше сухота. А тази нощ се помъчи много, докато намери жертва по улиците, някой с лоши помисли, озовал се там, където не трябваше да бъде по причини, които не бяха добри наистина ставаше все по-трудно. Тя прокара отцапаните си с кръв пръсти през мръсната си коса и се зачуди къде ли са изчезнали всички престъпници и шпиони. Беше странно. И обезпокоително. А приятелят Йонзи, който беше заровен под най-старото дърво и беше казал, че е в капан. Не можеше да продължи повече, дори и с нейна помощ. Но помощ идваше, Макар да не беше сигурна, че ще дойде на време. Замисли се за онзи мъж, Техол, който се беше убил предната нощ, за да поговорят. Изглеждаше съвсем добър. Надяваше се да я навести отново. Може би той щеше да знае какво да направи. Завъртя се върху корена и се загледа към квадратната кула. Да, може би той щеше да знае какво да направи след като кулата вече бе мъртва. Избалели платна се реят на хоризонта. Тъй далечи и далечни, че се стапят. Ужасните слова, изписани по здравото зебло. Знае, че мои са думите, мои са дирите, оставени от звяра. На моето присъствие – предишното тогава и сетното сега, миговете всички помежду. Далечните платна понесени. Нагребена на ветрове безумни. Те и сега кръжат. Сърцето вкаменено на моето аз. Солта на сълзите, които не пролях, хапе очите ми. Платната се реят избелели издигнати. Високо над треската на света извита. И съм безпомощен, безпомощен да отговоря. Дали се приближават или бягат? Дали се приближават или бягат нежелани мигове? В издутия корем, с нечути писъци така далече, и далече, и далече, и далечни. Този сляп копнеш, избарат от брега, привлечен на брега, Сякаш ретрояка от неписани истини в една тленна душа може да се намери признание за важността да застанеш на ръба на сушата, зареял поглед към неведомите морски дълбини. Подаващ пясък и камъни под нозете на шепващи за несигурност, хрущящи закани за разпад на всичко, което някога е било здраво. Можеха да се съберат всички ярки символи на света, за да се отрази човешкият дух, и в последващия диалог се откриваше всеки смисъл. Всеки оттенък и всяка нотка надигаха се като легион пред очите му и оставяха на онзи, който ги вижда, решението да избере признаване или да избере опровергаване. Одина седеше на един полузаровен в пясъка дънер. Вълните шепнеха нещо на мукасините му. Не беше сляп и нямаше надежда за опровергаване. Виждаше морето такова, каквото е разтворените спомени за миналото видени в настоящето и богата храна за бъдещето, самия лик на времето. Виждаше приливите с неизменния им шепот, щедрото шумолене, като кръв от студеното лунно сърце, ритъм на време, измерено и заради това измеримо. Приливи, които човек не можеше да се надява, че ще задържи. Всяка година по някой ледерийски роб, нагазил до гърдите във водата да хвърля мрежите, биваше сграбчван от подводно течение и отнасян навътре. Понякога вълните по-късно връщаха някои безжизнени, подути и наядени от раци. В други случаи донасеха трупове и леш от неизвестни бедствия или корабокрушения. От живот до смърт, необятната водна пустош отвъд брега донасеше отново и отново едно и също послание. Седеше при свит от умора, Вперил поглед към далечните скали и търкалящата се бяла лента, която все идваше и идваше с ритъма на сърцето, а от всички посоки прииждаха вълни от смисъл. В сивото натежало небе. В кресливия зов на чайките. В сивия мъглив дъждец, понесен от стенещия вятър. Крайща и начала, тук, на ръба на познаваемия свят беше побягнала от къщата на мъртвите. Младата жена, в чието нозе бе хвалил сърцето си. С надеждата, че може поне да го погледне блудния да го вземе, дори да го сграбчеше и да го погълнеше като ухилен звяр. Всичко, каквото и да е, но да побегне. Беше изпаднал в несвяст в къщата на мъртвите ах, дали и в това има някакъв смисъл. И го бяха отнесли на нара в дома на Сенгар. По-късно се беше събудил, не бе разбрал колко време е изтекло, но се оказа сам. Нито един роб дори нямаше в къщата. Никаква храна нямаше приготвена, съдове или друг знак, че са му донасяли храна. Огнището бе купчина бяла пепел с няколко тлеещи въглена отдолу. Отвън, над смътния глас на вятъра и капещата по-наблизо вода, цареше тишина с празна, изпълнена с мъгла глава, бавно и тромаво беше разпалил огъня. Беше намерил едно на метало против дъжда и беше излязал. Не видя никого и тръгна надолу към брега. За да се взира сега в празното, изпълнено море и в празното, изпълнено небе. Брулен от тишината, изпълнена с рева на вятъра, писъка на чайките и плющящия дъжд сам на пясъка сред този шумен и креслив легион. Мъртвият войн, който беше жив. Ледерийската жрица побягнала пред молба за помощ, молбата да предложи отеха на един ближен ледериец. Подозираше, че Едурса се събрали в цитаделата на магиосника крал. Воли, вкопчени в страховита бран, а като остров – около който бурята кипи в безкрайни кръгове чудовищната фигура на Ролат Сенгар, върнал се към живота от къщата на мъртвите. Брониран в злато, облечен в восък, навярно неспособен да ходи с цялата тази тежест, докато не се махнеха тези монети, разбира се. Изкуството на один Аз още не приложено. Болка щеше да има в това. Мъчителна болка, но трябваше да се направи, и то бързо. Преди плата и кожата да попият тези монети. Ролат не беше труп, нито беше немрящ, защото един немрящ нямаше да крещи. Живееше отново. Нервите му бяха будни, умът му гореше. Окован в затвор от злато. Като мен, някога. Както е окован всеки ледериец. О, той е самата оживяла поезия, Ролат Сенгар, но словата му са за ледерите, не за Едор. Само един смисъл, отделен от целия легион смисли, смисъл, който нямаше да го остави на мира. Ролат щеше да полудее. Никакво съмнение не хранеше удиназ за това. Умрял само за да се завърне в едно тяло, което вече не е негово, в тяло, вече принадлежащо на леса на листата и влажната пръст на гроба. Що за пътуване трябваше да е било това? Кой беше отворил тази пътека и защо? Мечът е... Трябва да е той. Мечът, който не пуска ръцете му. Защото не е приключил с рулат Сенгар. Смъртта не означава нищо за него. Не е приключил, Дар, предназначен като чели за Ханан Мусак. Предложен от кого? Но Ханан Мусак няма да получи този меч. Мечът е пожелал рулат. И този меч със своята сила сега е надвиснал над магиосника крал. Това можеше да разбие конфедерацията. Можеше да събори Ханан Мусак и неговите кариснан освен ако Ролат Сенгар не се покореше на властта на магиосника крал, разбира се. Съвсем нямаше да е толкова проблематично, ако се беше оказал Феар или Трул. Навярно дори Бинадас. Но не, мечът бе избрал Ролат, некръвния, който беше жадувал за бран, младеж с потайни очи и бунтовен дух. Можеше да се окаже, че е прекършен, но Одина сподозираше обратното успях да го върна, да обоздая крясъците му. Облегчени от лудостта, в което той би могъл да се овладее и да си спомни всичко, което е станало, и один аз си помисли, че може би е направил грешка. Може би много по-голяма милост щеше да е, ако не бе възпрял бързото потапяне в лудостта. А сега той ще ме поиска за свой роб. Около глезаните му се завихри пяна. Приливът идваше. Все едно, че сме в село, оставено на призраците, каза Бурук Бледия, подбутна към огъня едно пънче и се смръщи, щом от мократа кора се вдигна пара. Серен педак го изгледа. После свира мене и посегна към очуканото котле, поставено на плоския камък до пламъците. Дръжката пареше дори през кожените ръкавици. Чаят се беше преварил, но тя не обърна внимание на горчивия вкус. Поне беше топъл. Колко още ще продължи това? Обоздай търпението си, Бурук каза тя. Изходът от всичко това няма да донесе удовлетворение, стига изобщо да се намери изход. Видяхме го със собствените си очи. Възкресен мъртвец, но възкресил се твърде късно. Значи Ханан Мосак просто трябва да отсече главата на момчето и всичко да приключи. Тя не отговори. В някои отношения Бурук беше прав. Забраните и традициите стигаха само до тук, а нямаше не можеше да има прецедент на случилото се. Бяха видели как двамата братя Сенгар извлякоха брат си през зейналата врата полутрупа от восък и злато, в който се бе превърнал рулат. Червени кръгове вместо очи, слепнали клепачи, главата вдигнала се и изяпнала сляпа за миг към сивото небе, преди отново да клюмне. Сплетената коса, стегната във восък и увиснала като дрипи от раздрано платно. Слюнката потекла от зейналата уста, докато го носеха към цитаделата. Едорите се бяха събрали. На отсрещния бряг, от към селото и продължаваха да излизат и други от домовете на благородниците, обкръжаващи цитаделата. Стотици е дори и още повече роби ледерии, привлечени от гледката, смалчани, изтръпнали и изпълнени с ужас. Повечето е дори се занизаха в колона към цитаделата и влязоха в нея. Робите като че ли просто бяха изчезнали. Серен подозираше, че пернатата вещица хвърля плочките в някое по-осамотено място от огромния плевник, където бе извършила ритуала последния път. Най-малкото там нямаше, никого бе проверила. И сега времето се точеше бавно. Лагерът на Бурук на реките се бяха свили в шатрите си, се беше превърнал в островче в мъглата, островче обкръжено от непознатото. Зачуди се къде ли е отишъл хул. В леса имаше руини и според малвата странни артефакти, някои огромни, на много дни път на северо-исток. Колкото и древен да беше този лес, беше намерил почва, оплодена с история. Разруха и разпад завършваха всяко отминаване на поредния цикъл, а разпадът на свой ред предлагаше на изтощения свят многобройните елементи, от които да съгради нова цялост. Но изцеряването принадлежеше на самата земя. Не беше гарантирано за онова, което живееше по нея. Свършваха видове последният от някое животно, последният от някоя раса всеки от тях известно време вървеше по света сам. Преди последното склапяне на единствените останали очи и угасването на погледа зад тях, Серен копнеше да се придържа към тази дълготрайна гледна точка. Отчаяно се стремеше към спокойната мъдрост. Която обещаваше тя към покоя, присъщ на една такава широка перспектива. При достатъчно отдалеченост дори един планински хребет можеше да изглежда плосък, долините между всеки два върха да станат невидими. По същия начин животът и смъртта, върхът и бездната на тленността можеха да се изравнят. Докато мислеше така, бе по-малко податлива на паниката. А това ставаше все по-важно. И къде в името на блудния е тази делегация? Попита Бурук. От Трейд ще следват по пътния вятър до тук, каза Серен. Идват. Де да бяха дошли преди всичко това. Страх те, че Ролат представлява заплаха за мирния договор ли? Бурук не откъсна поглед от пламъците. Мечът го възкреси. Или онзи, който го е направил и го е пратил на едорите. Успя ли да видиш острието? Напомня ми за една от дъщерите, които те почитат пъстрата. Как се казваше. Сукол Анкадо. Може би съществува наистина. Богиня Едур. Съмнителен дар в такъв случай, защото Едорите гледат на Сукол-Анкадо като на капризно същество боят се от нея. Почитат бащата Сянка и дъщерята Здрач, шелтата Лор. А в ежедневието повече е нея, отколкото него. Серен допи чая и си наля пак. Суколън Кадо. Предполагам, че е възможно, въпреки, че не си спомням нито една легенда или мит, в които някой от тях да се проявява толкова пряко, по-скоро прилича на култ към предците, основателите на племената, извисени до святи фигури, нещо такова. Отпи и се намръщи. Това ще ви разкъса вътрешностите, Аквитор. Много късно е за това, Бурук. Добре, ако не е Анкадо, тогава кой? Този меч все пак дойде от някъде. Не знам, и като че ли не ви интересува. Това равнодушие не ви отива, а квитор. Не е равнодушие, бурук, мъдрост е. Изненадана съм, че не схващаш разликата. Мъдрост ли е това, което отнема живота от очите ти, остротата от мислите ти? Мъдрост ли е това, което те прави безразлична към кошмарното чудо, на което станахме свидетели? Абсолютно! Какво друго може да е? Отчаяние. И какво имам аз, че да заслужава отчаяние? Едва ли аз съм този, който трябва да отговори на това? Вярно. Но все пак ще се опитам. Бурук извади плоско шишенце, отпуши го и го надигна. Две бързи глътки, след което въздъхна и се отпусна. Забелязвам, че сте чувствителна, аквитор, което вероятно е добро качество за човек с вашата професия. Но сте неспособна да отделите работата от всичко останало. В края на краищата чувствителността е разпространен вид уязвимост. Прави човека лесно нараним, белезите от рани, които носиш по себе си, лесно могат да се отворят и да протекат от най-лекото бодване. Отново отпи и лицето му се отпусна под въздействието на силния алкохол и нектара отпуснатост, която се прокрадна и в думите му. Хулбедикт. Той ви отблъсна, но вие го познавате прекалено добре. Втурнал се е през глава. Към съдба, която си е избрал сам, и това или ще го убие, или ще го унищожи. Искаш да направиш нещо, може би дори да го спреш, но не можеш. Не знаеш как и го чувстваш като своя вина. Като свой недостатък. Слабост. Така заради съдбата, която ще го сполети, предпочиташ да обвиниш не него, а себе си. И защо не? По-лесно е. Някъде по средата на упреците му тя предпочете да забие очи в горчивата отайка в чашата, която бе обгърнала с длани. Очите й обхождаха очукания ръб, после нагоре към пръстите, натикани в изподразка на кожа. Излъскана и потъмняла, с късани шевове, изпъната от кокълчетата на пръстите й. Някъде под кожата и под платата имаше друга кожа нейната, плът, мускули, жили и мазоли и кости. Ръце толкова необикновени инструменти. Сечива, оръжия, тромави и ловки, изтръпнали и чувствителни. При племенните ловци те можеха да говорят пърхащи, красноречиви в мълчанието си жестове. Не можеха да вкусват. Не можеха да чуват. Не можеха да плачат. Но пък толкова лесно убиваха докато от устата звуците се нижеха, непогрешимо оформени в знаци за страст, за красота, за ослепителна яснота. Или замъглени, или режещи тихо, убийствени и зли. Понякога всичко това наведнъж. Езикът беше война, по от отгъмжило от мечове, копия и магия. Война, която водиш сам срещу всеки друг нарушавани и защитавани граници, набези и пробиви, полета, осеяни с трупове, гниещи като окапали плодове. Думи, все търсещи съюзници, все търсещи изразително правдоподобие в буйния си напор. И осъзна, че е уморена. Уморена от всичко това. Мирът властваше в тишина, вътрешна и външна, в отчуждение и умора. Защо не казваш нищо, Аквитор? Седеше сам и смълчан, с тежкото на метало, от меча кожа върху изгърбаните рамене, с меча с върха надолу между облечените в злато стъпала. Беше успял някак да отвори очи и те блестяха в сенките под наведеното чело, обрамчено от слепените с восък плитки. Дъхът му излизаше на тих хрип, единственият звук в огромната зала след дълго проточилата се, неестествено скована размяна на думи между Томат Сенгар и Ханан Мусак. Последната дума беше заглъхнала и бе оставила след себе си чувство на дълбока безпомощност. Никой от стотиците присъстващи благородници Едур не помръдваше, нито проговаряше. Томат нямаше какво повече да каже в подкрепа на сина си. Някаква неуловима сила бе отнела властния авторитет на Томат и тя идеше, както с ужас съзна Трул, отседналата фигура в черна кожа и бляскаво злато, от очите, светещи от тъмните кухини. От неподвижния меч. Кралят Магиосник стоеше на подиума и очите му, хладни и преценяващи, бяха приковани в рулат. Мечът трябваше да се предаде. Ханан Мусак ги беше изпратил, за да го донесат, и тази задача не можеше да се нарече изпълнена, докато рулат не го връчеше на магиосника. Докато това не станеше, Фяр, Бинадас, Трул, Терадас и Мидик Бун бяха лишени от чест. Сега най-сетне всичко беше в ръцете на Рулат. Да направи жеста, да изцери тази рана. Но Рулат не помръдваше. Трул дори не беше сигурен дали брат му може да говори при тази ужасна тежест, стягаща гърдите му. Вдишваше и издишваше с мъчително усилие. Удивително беше дори това, че Ролат можеше да държи ръцете си около дръжката на меча. От подвижно гъвкаво момче се бе превърнал в нещо тромаво и чудовищно. Въздухът в залата беше влажен и смрадлив. Миризмата на страх и на едва удържана паника се смесваше с дима от факлите и огнището. Дъждът отвън не спираше, дебелите дървени стени скърцаха под напора на вятъра. Хриптенето секна и се чу тънък на късан глас. Мечът е мой. Очите на Ханан Мосаг блеснаха някак страхливо. Не бива така, Рулат Сенгар. Мое. Той ми го даде. Каза, че аз съм достойният, не ти? Защото ти беше слаб. Магиосникът крал се присви. Все едно, че го бяха ударили през лицето. Кой? Трул стреля въпроса с рязък поглед към Фер. Очите им се срещнаха и фяр поклати глава. Баща им вече се бе обърнал и гледаше рулат. Вълна от чувства за миг пробяга по лицето му и сякаш го състари звекове. Кой ти даде този меч? Рулат? Отрони той. Подобие на усмивка онзи, който вече властва над нас, татко. Онзи, с когото Ханан Мосак е сключил договор. Не, не е от древните ни предци. Нов. Съюзник. Не си ти този, който ще говори за това. Гласът на краля трепереше от яд. Договорът беше. Нещо, на което си смятал да измениш Ханан Мосак прекъсна го с ярост рулат и го изгледа гневно над дланите, свити около дръжката на меча. Но това не е в нравите на Едор, нали? На теб, който трябваше да ни предвождаш, не може да се вярва. Дошло е време за промяна, магиосни кокрал. И Ролат бавно се изправи. И застана, непоклатим и уверен, с високо вдигната глава. Мечета кожа се разтвори и се видяха лъскавите монети. Златната маска на лицето му се разкриви. Мечът е мой, ханан мосак. Аз съм достоен за него. Ти не си. Хайде, говори, ако си готов да разкриеш пред всички тук тайната на това оръжие. Разкрии най-древната от всички лъжи, говори магиоснико. Няма стъпка напред, издранчаха метални пластини. Тогава. На колене. Рулат. Замълчи, татко. На колене пред мен, Ханан Мосак, и ми дай обед за братство. Не мисли, че ще те отхвърля, аз се нуждая от теб. Всички се нуждаем от теб. И от твоите ка риснан. Нуждаеш се! Лицето на Ханан Мусак се беше разкривило. Ролат рязко се завъртя, блесналите му очи се приковаха в тримата му братя, един по един. Излезте напред, братя, и дайте своята клетва, че ще ми служите. Аз съм бъдещето на Едор. Терадас бун. Мидик бун. Излезте напред и ме наречете свой брат. Обвържете се с мен. Чака ни власт и могъщество, могъщество, каквото не можете да си представите. Елате. Аз съм Ролат, най-младият син на Томат Сенгар. Окървавен в битка и... Аз познах смъртта. Изведнъж се обърна върхът на меча и здраска по пода и замърмори тихо, Сякаш на себе си. Смърта вярата Иллюзия Светът не е такъв, какъвто изглежда. Всички сме глупци. Каква? Глупост. И продължи все така тихо. Падни на колене пред мен, ханан Мосак. Не е кой знае какво да се преклониш, нали? ще познаем могъщество. Ще бъдем пак онова, което бяхме, което сме предназначени да бъдем. На колене, магиосник крал и получи моя благослов. Главата се вдигна отново златен блясък в сумрака. Бинадас! Ти познаваш болката от раната, опорстваща срещу цяра. Пристъпи напред и аз ще те освободя от тази болка ще изцеря раната. Бинада се намръщи. Ти не разбираш нищо от магия, Рулат. Ела тук. Крясъкът отекна под високия таван. Бинада спотръпна и закоцука към него. Златната ръка на Рулат се стрелна рязко напред. Пръстите посякоха пред гърдите на брат му. Съвсем леко докосване и Бинадас залитна назад. Феар притича, за да го задържи. Бинадас обаче се изправи сам. Нищо не каза, но беше ясно, че болката в бедрото му вече я няма. Тялото му потръпна. Така прошепна рулат. Хайде, братя мой. Време е. Трул се окашля. Трябваше да проговори. Трябваше да зададе въпросите си, да каже онова, което никой друг нямаше да изрече. Видяхме те мъртъв. И се върнах. От силата на меча, който държиш ли, Ролат? Защо този съюзник ще дава на Едор такова нещо? Какво се надява да спечели този съюзник? Братко, племената са обединени. Ние спечелихме своя мир. Ти си най-слабият от нас, Трул. Думите ти те издават. Ние сме Тайст, Едор. Нима си забравил какво означава това? Мисля, че да. Погледа събралите се. Мисля, че всички сте забравили. Шест жалки племена, шест жалки кралства. Ханан Мусак имаше най-голяма амбиция. Достатъчна, за да завладява. Той беше необходим, но не може да постигне онова, което трябва да дойде сега. Трул чуваше думите на ролат на брат си, когато познаваше, но през тях се прокрадваше и нещо друго. Странни, отровни корени гласът на силата ли беше това? Монетите глухо издранчаха, Щомрулат се обърна към смълчаната тълпа отвъд вътрешния кръг. Едор са забравили за какво са предопределени. Кралят магиосник е готов да ви отклони от онова, което трябва да сте. Мои братя и сестри, това сте вие всички тук за мен и повече. Ще бъда вашият глас. Вашата воля. Тайст Едор са стигали много по-далече от крале и крале магиосници очаква ни онова, което някога сме имали, но сме го изгубили отдавна. За какво говоря, братя и сестри? Ще ви дам отговор. Империя Трул се взря в рулат. Империя А всяка империя има император. На колене бе заповядал рулат на Ханан Мусак. На всички тук. Тайст Едур не коленичиха пред крале. Император ли искаш да бъдеш, Рулат? Обади се Фер. Брат му се извъртя към него и разпери ръце в умолителен жест. Нима те карам да извърнеш очи от ужас, Фер. От отвращение. О, та нима онзироп не ме извая добре, Нима не съм най-красивото творение. В тона му се прокрадна нотка безумие. Фер не отговори. Ролат се усмихна и продължи. Трябва да ви кажа, тежеста вече не ме потиска. Чувствам се необременен. Да, братко. Удовлетворен съм. О, това те стъписва. Защо? Нима не виждаш богатството ми. Бронята ми. Не съм ли най-дръзкият символ на войне дур? Не съм сигурен какво виждам отвърна феар. Наистина ли ролат обитава това тяло? Умри, Феар, и с ногти издраска и пътя си обратно. Тогава се запитай, дали пътят не те е променил. А озовали се сред нашите предци? Попита Феар. Смехът, с който отвърна Ролат, беше жесток. Той размаха меча във въздуха и взе свирепо за почест с изящество, каквото Трул не беше виждал никога. Нашите предци Горди призраци Застанали в редици от по 10 000 в дълбочина. Ревът своя поздрав. Кръвен техен родственик бях, достоен да вляза в техния строй, в непоколебимата им защита на скъпите спомени срещу неизброимото воинство на невежеството. О, да, Феар, време е за такава слава. Значи, ако се съди по тона ти, Рулат, си готов да отречеш всичко, което ни е скъпо. Готов си да отречеш вярата ни. А кой сред вас може да ме опровергае? Духовете сенки. Те са Тайст Анди, братко. Роби на волята ни. И ще ти кажа това, онези, които ни служат, умряха от нашите ръце. Тогава къде са нашите предци? Къде? Гласът на Ролат беше дрезгав. Къде? Никъде, братко. Никъде не са. Нашите души напускат телата ни, напускат този свят, мястото ни не е тук. Никога не е било тук значи ще ни отведеш в дома ни, Рулат. Очите блеснаха. Мъдър брат. Знаех, че първи ще намериш пътеката. Защо настояваш да коленичим пред теб? Главата се килна настрани. Искам да се връчете в новата ни съдба. Съдба, към която аз ще поведа тайст Едур. И ще ни отведеш от дома, да, Феар пристъпи напред, после коленичи и сведе глава. Отведи ни от дома, императоре. Трул в ума си звук. Като от прекършен гръбнак, и се обърна, както мнозина други, и видяха Ханан Мосак и неговия кадър магиосници, и загледа как магиосникът крал слиза от подиума. И как коленичи пред рулат. Пред императора на Тайст Едор. Като прекършен гръбнак: водата го задърпа за пръстците, завихри се около изтръпналите мускули и Одинас с усилие се изправи. Вълните го блъскаха, караха го да залита. Кораби се появиха в устието на залива. Четири. бавно напираха през мъглата, тъмните им корпуси над сивата вода приличаха на китове. Ушите му дочуваха глухото скърцане и плясъка на веслата. Делегацията беше пристигнала. Имаше чувството, че стои върху ледени клинове и че на зъбаните им върхове са врязани в коленете му. Едва ли щеше да може да стигне до сушата. Всъщност, всеки миг щеше да рухне в кипналата вода. Студът щеше да изпълни дробовете му, да нахлуе в ума му докато всичко не свърши в пълно съгласие с приемането на поражението. Ногти се впиха в раменете му, повдигнаха го над прииждащите вълни и той се замята отчаяно, за да се отскубне. Остри ногти пронизаха плътното на метало, прободоха плата отдолу. Бе прекалено стъписан, за да може да изкрещи. Усети само как тялото му изплющява въздуха, как краката му се замятаха сред пръските вода и се озова проснат върху мокрите камъни на 15 крачки от линията на прилива. Онова, което го беше извлякло, го нямаше, макар гърдите и гърбът да го пареха там, където се бяха вкопчили ногтите. Объркан и безпомощен, Одинас успя да се обърне по гръб и зяпна безцветните облаци. Дъждът се изливаше върху лицето му. Локо и вайвал. Не искаше да умра, вдигна ръка и опипа на металото си. Нищо скъсано. Добре. Иначе щеше да му е много трудно да обясни. Усещането в краката под коленете се връщаше. Той се обърна и се надигна на четири крака. Мокър, разтреперан. Друг отговор не можеше да има за Ролат, съвсем ясно беше кралят магиосник трябваше да го убие. Стига да може, убиваш го или се предаваш. А какво можеше да принуди Ханан, Мосаг, да се предаде? На едно едва пуснало кръв хлапе. Не. Отсичеш му ръцете, отрязваш му главата и го просваш по гръб. Изгареш останалото на пепел. Унищожаваш чудовището. Защото Ролат Сенгар наистина беше чудовище. По камъните зад него отекнаха стъпки. Одина аз седна и примига да махне капките дъжд от очите си. Вдигна глава и видя холат. Одина аз, какво правиш тук? Тя хвърли ли плочките, холат? Хвърли ли ги? Опита се. Опита се. Не успя, Одина аз. Крепостите бяха затворени, сляпа беше за тях. Изплашена. Никога не съм я виждал толкова изплашена. Друго какво стана? Не знам. Едорите още са в цитаделата. Не може всички да са там. Не! Само благородниците. Другите са по домовете си. Изпъдиха робите. Те няма къде да идат. Скриха се в гората. Мокри са до кости. Подаде му ръка да му помогне да стане. Да се прибираме. Ще се изсушим и ще се стоплим аз се остави да го поведе към дома на Сенгар. Видя ли корабите, холат? Видя ли ги? Да. Спускат лодките, но посрещане май няма да има. Какво ли ще си помислят? Холат не отвърна. Влязоха. Лъхна ги топлина. Пращенето на пламъците бе единственият звук. Холат му помогна да свали на металото си, яхна, щом смъкна ризата му. Какво е това? Одина аз погледна намръщено почти по чернелите отоци там, където се бяха вкопчили ноктите на Вайвал. Не знам. Приличат на раните на пернатата вещица от онзи демон. Съвсем същите. Одина аз, какво става с теб? Нищо. Като се бореха с течението на реката, трите лодки бавно се приближиха към южния бряг. Във всяка имаше десетина ледери, повечето телохранители в пълна броня са спуснати за брала на шлемовете. Серен последва Борук бледия към брега вървеше на четири стъпки след него. Явно поне в началото щяха да са единствените, дошли да посрещнат делегацията. Какво смяташ да им кажеш? Борук я погледна през рамо. От ръба на качулката му се стичаха капки. Надявах се ти да кажеш нещо. Тя не му повярва, но оцени хапливостта му. Аз дори не съм наясно с протокола. Нифадас води делегацията, но принцът също е тук. Кого трябва да уважа първо? Борук свира мене. Този, който е най-вероятно да се обиди, ако първо се поклониш на другия. Само ако съм решила съзнателно да нанеса оскърбление. Е, да. Не забравяйте, Аквитор, че от вас се очаква да не взимате страна. Може би трябва да насоче поклона си в пространството между двамата, при което и двамата ще заключат, че си се побъркала. Което поне ще е безпристрастно. А, хумор. Така е много по-добре, Аквитор. Отчаянието отстъпва пред очакването. Стигнаха до брега, застанаха един до друг и загледаха приближаващите се лодки. Дъждът избра точно този момент, за да завали още по-силно истински порой, трополящ по крайбрежните камъни и съскащ в разлюляната от речното течение и прилива вода. Лодките се замъглиха зад сивата му стена, почти изчезнаха, после изведнъж отново се появиха първата заскърца и се разклати, щом се опря в сушата. Гвардейците заскачаха с плясъци във водата и излязоха на брега. Един тръгна към Бурук и Серен. Финат Морох неват от гвардията на принца. Къде са едорите? Морох като че ли се беше обърнал към Серен, за това отговори тя. В цитаделата Финат. Тук имаше събитие. Какво в името на блудния означава това? Зад Финада и гвардейците му слуги бяха понесли над водата принц Квилас Дисканар. Първият е внухни Фадас беше отказал подобна помощ и газеше към брега. Много е сложно отвърна Серен. Лагерът на Бурук е точно от другата страна на моста. Можем да се скрием там от дъжда и... Оставете го дъжда от сече морох, завъртя се рязко и отдаде чест, щом принц Квилас Дисканар. Заслонен под вдигнатия е високо от двама слуги четирия гален чадър, пристъпи и застана пред Бурук и Серен. Ваше височество израмжа той, изглежда, Тайст Едор са избрали точно този момент да бъдат много заети. Такова начало едва ли може да се нарече обещаващо отряза Квилас и обърна сарказма си към Серен Педак. Аквитор. Вярвам, че Хулбедикт е избрал благоразумния курс и е напуснал това село. Тя примига и се помъчи да прикрие тревогата си от значимостта, вложена във въпроса за Хул. Толкова ли се страхуват от него? Той е наблизо, принце. Възнамерявам да забраня участието му, Аквитор. Мислят, че поканата на краля магиосник включва и него бавно отвърна тя. Нима. И за едорите ли ще се застъпва сега хул? Борук проговори чак сега. Принце, всички искаме да получим отговор на този въпрос. Квилас се обърна към него. Вие сте търговецът от Трейд, нали? Борук бледия. Дълбок поклон, след който едва успя да се изправи. Пиян търговец при това. Серен се окашля. Пристигането ви беше внезапно, принце. Едорите са затворени в цитаделата си от ден и половина. Нямахме какво толкова да правим, освен да чакаме. Първият евнух стоеше на една крачка по-назад, привидно безразличен към разговора, малките му лъскави очи се бяха приковали в цитаделата. Също толкова безразличен изглеждаше и към дъжда, Изливащ се върху качулката и покритите му спелери на рамене. Серен си помисли, че това е друг вид власт. Мълчанието му сякаш отнемаше от важността на принц Квилас Дисканар. Доказателството дойде внезапно, щом принцът се обърна към Нифадас с думите. Е, как възприемате всичко това, първи е внух? Безизразните очи се спряха върху Квилас. Принце, пристигнали сме в момент на криза. Аквиторът и търговецът знаят нещо за нея, следователно трябва да изчакаме обяснението им. Вярно каза Квилас. Аквитор, уведомете ни за тази криза. Докато ти стоиш под този чадър, а ние се мокрим и изтиваме до кости. Разбира се, принце кралят магиосник изпрати група войни в ледената пустош, за да донесат нещо, което се оказа меч. Те обаче се натъкнали на Джхеки Султейкън. Един от войните, който държал меча, бил убит. Другите върнаха тялото за погребение, но трупът не искаше да пусне меча. Кралят много се разгневи и ясно и категорично настоя за оръжието последва публичен сблъсък между него и бащата на мъртвия войн. Защо не са отрязали пръстите на трупа? Попита Квилас Дисканар и вдигна вежди в презрително неверие. Защото отвърна ни Фадас лаконично и свръхтърпеливо сред Тайст Едор има традиция да се почита свято всеки паднал войн. Аквитор, моля, продължете. Трудно е да се повярва, че тази безисходица ще се разреши скоро. Тя кимна. Това е само началото. После наистина стана сложно. Защото мъртвецът оживя. Що за шега е това? и сунтяк вилас. Не е шега отвърна вместо нея е Бурук Бледия. Принце, видяхме го със собствените си очи. И крещеше ужасно, защото бе приготвен. Приготвен, Попита принцато задъчено: Очите на първия евнух се разшириха. До каква степен, търговец бурук: монетите, първия евнух. И восъкът: Блудния да не дава. Прошепна ни Фадас. И този меч той няма да го отстъпи. Серен поклати глава. Не знаем, първия внух. Опишете оръжието, Аквитор. Дворъчен, но с тънко острие. Някаква сплав, явно неподатлива на топене. Има желязо и някакъв черен метал, забелязва се на издължени жили. Произход. Можете ли да определите нещо от стила на изработката? Не много, първият е внух. Дръжката с камбановиден предпазител напомня до някъде техниката на изтегляне и огъване, прилагана от Мекрос. Мекросите! Възкликна Квилас. Онези търговци от плаващите градове. Да. Макар, че тази дръжка е оформена така, че да наподобява брънки на верига. Бурукия я погледна кисело. Остър поглед имате, аквитор. Аз видях най-обикновен меч. Предлагам да се отеглим в лагера на търговеца, казани Фадас и ще преглътнете това оскърбление, така ли, първия внух и с какви лас. Никакво оскърбление няма отвърна безгрижно ни Фадас, подмина принце и пъхна ръка под мишницата на изненаданата серен педак. Моля, придружете ме, Аквитор. Разбира се, първия внух. Другите нямаха избор, освен да поемат след тях. Нифадас вървеше бързо. След десетина крачки я попита тихо и привидно небрежно. Хулбедик свидетел беше на всичко това. Не. Поне не мисля. Няма го от доста време. Но ще се върне. Да. Оставил съм повечето си охрана на борда на изгрялата бледа включително финат Джерун Еберикт. Джерун. Точно така. Как мислите, дали ще е уместно да го повикам? Ме, ме, ме. Не съм сигурна. Първи е внух. Зависи какво ще му възложите да направи. Може би да си поговори с Хул, щом той се върне. Убедителен ли е Еберикт? Не като личност, но тя кимна, мъчеше се да сдържи трепета си. Неуспешно, както се оказа. Студено ли ви е, Аквитор? От дъжда. О, да. Надявам се, че слугите на Борук са запалили огън. Разбира се. Чудесно, чудесно. Вие с Борук чакате тук от доста време, както разбирам. Да. От доста. Имаше аудиенция с краля, но се съобразих с ролята си и напуснах, преди да се обсъди нещо съществено. Колкото до това, какво се е казало, нито Хул, нито Бурук ми разкриха нещо. Нищо съществено ли не ви разкриха, Аквитор? Признавам, че ми е малко трудно да повярвам в това уверение. Серен педак се поколеба. Аквитор продължи тихо ни фадас. По този въпрос привилегията на неутралитета вече не съществува. Направете избора си. Не е там въпросът, първият внух отвърна тя с пълното съзнание, че твърдението й е лъжливо. Боя се, че каквато и позиция да е избрал тогава кралят магиосник, вече е без значение. Погледна го. Не мислят, че Ролат ще отстъпи този меч. Рулат. Какво можете да ми кажете за този Рулат? Най-младият син на благородна фамилия Сенгар. Сенгар. Най-големият син е Фер, нали? Командир на войните на Едор. Престижен род значи. Да. Друг от братята, Бинадас, има кръвна клетва с Хулбедикт. Интересно. Започвам да разбирам каква сложна ситуация ни очаква Аквитор. Изглежда аз също. Защото ми се струва, че съм направила избора си, тя стисна устни. Сякаш ни фадас ми оставя друг избор. Събуди се, Одинаас. Клепачите на Одинаас трепнаха. Той отвори очи и зяпна ниския таван. Не! Трябва да поспя. Не толкова силно. Това, което трябва да направиш, е да идеш в цитаделата, глупако. Защо? Ще ми прережат гърлото, ако се натрапя. Няма. Ролат няма да им позволи, защото ти вече си негов роб и ничий друг. Те трябва да са уведомени. Делегацията на Ледер чака. Остави ме на мира, чезнещ. Императорът на Тайст Едур те чака. Сега. Добре. А той знае ли го? Още не. Така си и мислех. Удинас отново затвори очи. Иди си, дух. Вайвалът и аз сме съгласни по този въпрос. Удинас, Трябва да излезеш на най-предната линия. Трябва да станеш безценен за рулат. Кажи ми, искаш ли пернатата вещица или не? Удинас примига и се надигна. Какво? Хайде, върви и ще видиш. Не и преди да ми обясниш това, чезнещ. Няма. Робе, иди в цитаделата. Служи на императора Едур. Один аз отметна одеялата и се пресегна за мокрите си мукасини. Защо не ме оставите всички на мира? Тя те изнасили. Один аз. Взе семето ти. Защо го направи това? Той се вцепени. Менандори. Кучката има кроежи, да. Никаква любов за Едор или Анди. Не, не и тя. Какво общо има това? Духът не отговори. Одина аз потърка лицето си, обуси и стегна мокрите кожени връзки. Аз съм роб, чезнещ. На робите не дават роби, а това е единственият начин, по който бих могъл да спечеля пернатата вещица. Освен ако не се каниш да нахлуеш в ума и, и да изкривиш волята й. В който случай няма да е пернатата вещица, нали? Приписваш ми сили, каквито не притежавам. Само за да подчертая колко нелепи са обещанията ти, чезнещ. Хайде, млъкни. Отивам, Стана и излезе от килията. Холат се беше свил до огнището и топляше нещо супа или яхния. Говореше си сам, Удинас. Не бива да го правиш! Точно това си говоря, непрекъснато отвърна той и тръгна към вратата, като пътем взе на металото за дъжд. Дъждът се лееше като изведро. Одинас едва успя да различи закотвените в залива кораби. На брега имаше хора. Войници! Дръпна качулката и тръгна към цитаделата, която доскоро бе на краля магиосник. Служи на императора на Едор. А къде ще отведеш своя народ, рулат Сенгар? Духовете Сенки, които пазеха входа, не го спряха. Той изкачи стъпалата, избута крилата на вратата и влезе сподирен от плющящия дъжд. Хайде, проклетия дур! Разпорете гърлото ми с острие. Прободете гърдите ми, стражи в предверието нямаше. Завесите в другия край затваряха входа. Той изтръска дъжда от на металото и продължи напред. Към завесите. И ги дръпна настрани. И видя едорите. Коленичили. Всички коленичили пред бляскавия Ролат Сенгар, който стоеше на подиума с меча, вдигнат в едната ръка над главата му. Меча кожа на раменете му, лице разлюляна маска от злато, обкръжаваща дълбоките дубки на очните му кухини. Не беше сляп значи. Нито усъкътен. И ако това беше лудост, то сред гъстите течения в огромната зала се носеше отрова. Одинас усети как очите на императора се приковаха в него, така осезаемо, все едно хищни ногти се впиха в ума му. Приближи се, рубей с Ролат. Надигнаха се глави и се заизвръщаха, що му Динас закрачи през тълпата и заслиза по терасите. Ледариецът не ни едно от лицата, очите му останаха приковани единствено в Ролат Сенгар. Успя да зърне с париферното си зрение Ханан Мусак, Коленичил и с наведена глава, а зад него неговите кариснан в същите раболепни пози. Говори, Удинас. Делегацията пристигна, императоре. Ние с теб сме обвързани, нали, Удинас? Роб и господар. Ти чу призива ми? Чух го, господарю. Осъзна, че лъжите стават по-лесни. Делегацията чака в лагера на търговеца. Доведи ги при нас, Удинас. Както заповядате. Поклони си и с усилие пое зад днешком по пътя към изхода. Няма нужда от това, Удинас. Ничи гръб няма да ме оскърби. Иди и им кажи, че владетелят на Едор ще ги приеме. Удинас се обърна и излезе от залата. Отново под дъжда и по моста. Самотата подканяше към размисъл, но Динас отказа тази покана. Маглата на външния свят се отрази в ума му. Беше роб. Робите правеха каквото им заповядат. Близо до търговските фургони, изпод едно широко изпънато платно се виеше дим. Под платното стояха няколко души. Аквитор Серен Педак първа се обърна и го видя. Да. У нея има повече, отколкото сама съзнава. Призраците я харесват, кръжат около нея като мушици около пламък на свещ. Тя дори не ги вижда, видя, че каза нещо, после другите се извърнаха към него. Одина спря малко извън платнището и сведе очи. Владетелят на Едор викани да дойдете в цитаделата. Един от войниците изръмжа. Стоиш пред своя принц, Ледерецо. Падни на колене или ще ти смъкна главата от раменете. Извади меча, тогава отвърна один аз. Моят господар е Тайст Едор. Той е нищо, каза младият скъпо облечен мъж до войника и махна с ръка. Най-после сме поканени. Първият внух ще ни водите ли? Едър тежък мъж с лице. Тъмно като облеклото му пристъпи и застана до Одинас. Аквитор моля, придружете ни. Серен педак кимна, придърпа качулката над главата си и застана до първия внух. Одинас ги поведе по моста. Дъждът се изливаше на сиви пелени, шибани от силния вятър. По край дългите къщи на благородните фамилии, после към стъпалата. Духовете, сенки пред портата на цитаделата, се завихриха и 11аз се обърна към Квилас Дисканар. Принце, телохранителите ви са нежелани. Младият мъж се намръщи. Изчакайте тук с хората си, Финат. Морохнева сумтя, но заповяда на гвардейците да се развърнат от двете страни на входа на цитаделата. Духовете се отдръпнаха и отвориха коридор към двукрилата врата. Одинас закрачи напред и отвори крилата, пристъпи вътре и се обърна. На крачка зад него бяха Нифадас и Аквиторът, след тях принцът, с помръкнало лице. Първият е внух погледна на завесата в другия край. Тронната зала е пълна с благородници Едур, нали? Защо тогава не чувам нищо? Очакват пристигането ви отвърна от Владетелят на Тайст Едур стои на централния подиум. Външността му ще ви стъписа. Робе заговори с презрителен тон Квилас, не очакваме преговорите да започнат незабавно. Трябва само да бъдем обявени за гости. Не съм аз този, който може да ви го гарантира прекъсна го невъзмутимо един нас. Бих ви посъветвал да сте готови за всичко. Но това е нелепо. Да го приключваме тогава, каза първият евнух. Принцът не беше свикнал постоянно да го прекъсват и лицето му пламна. Аквитор Серен Педак заговори. Один аз от думите ти заключавам, че властта на Ханан Мосак е била узурпирана. Да. Иролат Сенгар се е провъзгласил за новия крал на Тайст Едор. Не, Аквитор. Император. Последва тягостна тишина. След което принцът и сумтя невярващо. Каква империя? Шест племена ловци на тюлени. Този глупак е полудял. Едно е да се самообявиш за император, каза замислено ни Фадас. Съвсем друго е да принудиш благородниците на Едур да коленичат пред такава претенция. Один аз, те направиха ли го? Да, първи е внух. Това е поразително. А Ханан Мусак попита Серен. Той също коленичи и се заклева в васал на вярност. Аквитор. Всички отново се смълчаха. После първият левнух кимна на Одинас и каза. Благодаря ти. Вече съм готов за среща с императора. Одина с отвърна с лек поклон и се приближи до завесата. Дръпна я на страна и пристъпи в просторната зала. Благородниците се бяха разстъпили, за да отворят широка пътека, водеща надолу към централния подиум. Всички бяха прави. На подиума стоеше Рула Ценгар, подпрян на меча си. От движенията му няколко монети бяха паднали и на мястото им се виждаха тъмни петна изгоряла кожа. От влагата, топлината и дима на маслените светилници въздухът беше замъглен и зноен. Одина Аз реши да погледне на сцената като чуждоземец и грубото и варварство го стъписа: Това е един паднал народ. Който е готов да се извиси отново, Първият евнух и аквиторът се появиха на Прага и Нифадас се отдръпна в страни, за да отвори място за принц Квилас Дисканар. Одинас заговори високо. Императоре Първият евнух Нифадас и принц Квилас Дисканар ледерийската мирна делегация. Пристъпете напред последва хрипливата покана от императора. Аз съм Ролат Сенгар и ви обявявам за гости на империята на Тайст Едур. Нифадас сведе глава. Благодарим на Негово величество за радушното посрещане. Желанието на краля на Ледер е да сключи официален мир с нас, каза Ролат и свираме не. Бях останал с впечатлението, че вече имаме мир. И докато ние го зачитаме, вашите хора не го спазват. Тогава каква ще е стойността на едно ново споразумение? Първият е внух понечи да отговори, но принц Квилас пристъпи напред. Вие конфискувахте улов на тюлени. Така да бъде. Такива неща не могат да се поправят, нали? Но все пак остава открит проблемът за дълга. Одина аз се усмихна. Не беше нужно да поглежда, за да види стъписаните изражения на събралите се благородници. Ханан Мусак ще говори за Едор по този въпрос, заяви след миг мълчания Рулат. Одинас вдигна очи и видя пристъпилия пред подиума до скорошен крал. Лицето му беше безизразно. Принце, трябва да обясните как вие, ледерите, стигнахте до идеята за дълг. Уловът беше незаконен, отричате ли го? Не. Не, Нифадас, ще говоря аз. Както ви казвах, Ханан Мусак, ние не оспорваме незаконността на улова, но неговата незаконност на свой ред не отменя факта, че е извършен. А този улов, извършен от ледери, сега е в ръцете на Едор. Сегашният договор, както може би помните, съдържа договорена пазарна цена за тюлените и ние очакваме да бъдем зачетени с тази цена. Необичайна логика, принца отвърна спокойният тътнещ глас на Ханан Мусак. За щастие, продължи Квилас, ние сме готови за компромис. Нима! Одина се зачуди защо ни Фадас продължава да си мълчи. Това, че не прекъсна принца, можеше да се изтълкува само като мълчалива преданост към него и към позицията, която той защитаваше. Да, Компромис. Дългът ще бъде опростен в замяна на земя. По-точно останалото от района на Трейд, който, както знаят и двете страни, си използва от вашия народ само за сезонни рибарски лагери. Такива лагери няма да бъдат забранени, разбира се. Ще останат на ваше разположение срещу скромен процент от вашия улов. Излиза, че ние започваме тези преговори като ваши длъжници, каза Ханан Мосак. Да? Основано на предположението, че притежаваме откраднатия улов. Да? Но ние не го притежаваме, принц Квилас Дисканар. Какво? Но той трябва да е у вас. Можете сами да посетите складовете ни, продължи спокойно Ханан Мусак. Ние наказахме ловците, което беше наше право. Но не прибрахме улова. Корабите пристигнаха в трейд с празни трюмове. Може би, докато са бягали от гнева ни, са изхвърлили товара си, за да усилят скоростта си. Безуспешно, както се оказа. Принцът зяпна онемял, а Ханан Мусак продължи следователно не сме ви в дълг. Вие обаче сте ни задължени. До пазарната цена на уловените тюлени. За сега все още не сме решили под каква форма да поискаме компенсация. В края на крайщата ние не се нуждаем от пари. Донесли сме дарове, извика Квилас. За които след това ще поискате да ви заплатим, слихва. Запознати сме с вашия модел на културно завоевание сред съседните ви племена, принце. Това, че положението сега се обръща, буди симпатията ни, но както вие обичате да казвате, чувствата са едно, но всяко нещо си има цена. Най-сетне ни Фадас проговори. Изглежда, двамата трябва да обмисли много неща, императоре. Ови, пътуването ни беше дълго и изморително. Може би ще ни позволите да се оттеглим за малко, за да подновим тази среща утре. Великолепна идея отвърна Ролат и монетите по лицето му се усукаха, щом се усмихна. Удинас придружи делегацията в къщата за гости. После се върни. Чака ни дълга нощ. Принцът стоеше като кукла с отрязани конци. Лицата на Аквитора и първия внух обаче си останаха сдържани. Въпреки това май всички тук са кукли. Робът изведе от залата Аквитора и делегацията. Светът не се беше разпаднал, беше се пръснал и Трул Сенгар виждаше пред себе си нащърбени късове, огромната зала пропукана и нацепена на хиляди парчета с безброй отразени образи. Лица на Едори, раздробени тълпи от хора, петна от дим, лъскаво злато и меч, натрошен и зацапан като всичко пред очите му. Като безумна мозайка, бавно пренаредена от безумна ръка. Сам той не знаеше вече къде е мястото му, къде щеше да се намести къщето, което бе той самият. Брат на император. Това е Рулат, но и не е. Не го познавам. И го познавам твърде добре и, Дъщерята да ме вземе дано, най-много се плаша от това. Ханан Мосак говореше тихо с Ролат, с лекота играеше новата си роля, за която Трул разбираше, че цели да успокои събраните тук свидетели. Зачуди се какво ли струва това на магиосника. Леко кимване и махване с ръка поткани Ханан Мосак да се отдръпне и да застане при своите кариснан. По заповед на Ролат на подиума донесоха голям стол и императорът седна. Труло разбираше, че е уморен. Щеше да е нужно време, докато добиеше силата, необходима, за да носи дълго и без умора тази огромна, ужасна тежест. Императорът отпусна глава на високия гръб и огледа от високо тълпата благородници. Погледът му бързо ги усмири. Познах смъртта, заговори хрипливо рулат. Върнах се и не съм същият, не съм некръвният войн, когато видяхте, преди да започнем пътуването си към ледените пустини. Върнах се, за да ви донеса спомена за нашата предопределеност. За да ви поведа. После замълча, сякаш имаше нужда да отдъхне от късата си реч. Десетина изтупвания на сърцето, след което продължи. Фяр Сенгар Братко, излез напред. Феар изпълни заповета и спря на вътрешния кръг пред подиума. Ролат го изгледа отгоре и Трул видя внезапната алчност, пламнала в изкрящите му очи. След този на Ханан Мосак, твоят оброк за вярност ми е най-нужен, Феар. Феар изглеждаше смутен, сякаш това бе въпрос, не на оспорване. Робът Одиназ вече се беше върнал, но се задържа отзад, Зачервените му очи оглеждаха сцената. И Трул се зачуди, като видя как ледариецът присви очи. Какво искаш от мен, императоре? Попита Феар. Дар, братко. Всичко, което имам, е твое. Верен ли си на тази своя дума, Феар? Попита Ролат спокойно. Иначе не бих я дал. О! Не, Рулат, не. Императорът се нуждае от императрица, каза Рулат високо. Феар пребледня. Съпруга. Феар Сенгар, ще ме дариш ли със съпруга? Извратен кучи син. Трул пристъпи напред. Ролат изпъна ръка към него, за да го спре. Внимавай, Трул това не е твоя грижа. И оголи почернелите си зъби. Никога не е било. Трябва ли да прекършиш онези, които са готови да те следват? Попита Трул. Още една дума. Изкрещя Рулат. Още една дума. Трул и ще заповядам да те ударят жив. Трул се присви, стъписан от яростния му изблик и се смълча, една монета издранча на подиума, щом Ролад вдигна ръка към лицето си да впие ногти в някакво обзело го неописуемо чувство, отдръпна я и я задържа пред себе си и загледа как се свива в юмрук. Убий ме! Само това е нужно да направиш. За да се увериш. Да, убий ме! Отново. Изкрящите очи се приколаха в трул. Знаеше, че бях сам да пазя задния склон. Знаеше го, Трул, и ме остави на собствената ми съдба. Какво? Не съм знаел такова нещо, Рулат. Край на лъжите, братко. Феар, подари ми годеницата си. Дай ми, Майен. Нима ще застанеш между нея и титлата императрица, Кажи ми, толкова ли си себелюбив? Гнусни слова, като ножове, забиващи се в феар един след друг. Също толкова раздиращи плата му, за да я превърнат в развалина. Това беше рулат, осъзнат рул. Детето с неговата жестока алчност, порочната му страст. Кажи ни, толкова ли си себелюбив? Тя е твоя императоре. Слова, изцедени от всякакъв живот, думи, достойни за дар към онзи, който беше познал смърта. Макар на Рулат да му липсваше проницателният ум, за да го разбере. Вместо това лицето му се изкриви под монетите в широка усмивка, пълна с ликуване и триумф. Очите му обходиха тълпата и се спряха там, където стояха неумъжените давици. Майен извика ролат. Свърши се: Ела. Ела до своя император. Висока и царствена, младата жена закрачи напред. Все едно, че се бе упражнявала хиляда пъти за този миг. Това е невъзможно. Майен мина по край Феар, без да го погледне, и застана с лице към множеството от лявата страна на стола. Ръката на Ролат се беше пресегнала в жест на самодоволна фамилиарност и тя я стисна. Този последен жест удари Фиар като юмрук в гърдите. Той отстъпи крачка назад. Благодаря ти, Фейар каза Рулат. За твоя дар. Обеден съм в твоята вярност и съм горд, че те наричам свой брат. Вие, Бинадас, Мидик Бун, Терадас Бун, Ханан Мусак. Очите му се изместиха. И Трул, разбира се, моите най-близки братя. Обвързани сме с кръвта на нашите предци. Словата се нижеха, но Трул беше престанал да слуша. Очите му се бяха спрели на лицето на майен. На ужаса, изписан там, който тя не можеше да скрие. В ума си Трул извика към фяр. Виж, братко, тя не е търсила тази измяна. Виж Отклони с усилие погледа си от Майен и видя, че и Феяр го е разбрал. Видял беше онова, което можеха да видят всички. Всички освен Рулат. А това ги спасяваше. Спасение за изгубилите надежда. Майен им показваше, че някои истини не могат да бъдат извратени, че дори това безумно нещо на трона не може да прекърши вътрешната доблест, останала на Тайст Едур. И в израза й се тееше още едно обещание. Тя щеше да понесе престъплението му, защото нямаше избор. Обещание, което също така беше урок за всички присъстващи. Понеси. Истрадай. Живей така, както трябва да живееш сега. Един ден ще има отговор за това. Но все пак Трул се зачуди. Кой можеше да даде отговор? Кой чакаше в този свят, отвъд границите на познанието им, достатъчно могъщ, за да се опълчи на това чудовище? И колко дълго щяха да чакат? Ние сме паднали и императорът прогласява, че ще се вдигнем отново. Той е луд, защото не се вдигаме. Падаме и се боя, че това пропадане няма да има край – докато някой не даде отговор. Ролат беше спрял да говори, все едно беше усетил, че сред поданиците му става нещо, нещо, което няма никаква връзка с него самия и неговата новооткрита мощ. Изведнъж се надигна от стола. Това събрание свърши. Ханан Мусак, ти и твоите къриснан ще останете тук с мен и императрицата, защото имаме да обсъдим много неща. Один аз, Доведи робите на майен, за да осигурят всичко, от което се нуждае. Останалите, напуснете веднага. И праснете веста за издигането на новата империя на Едор. И, брати и сестри, погрижете се за оръжията си. Моля ти се, някой: дай отговор на това. На десетина крачки от цитаделата от дъжда излезе човек и застана пред Одинас. Аквиторът какво направи той? Одина я изгледа за миг и свира мене. От него деницата на брат си. Тя се старае да се държи храбро, но се справя зле. Властта над Едор е узурпирана, каза Серен Педак. И на трона седи тиранин. Одина се поколеба, после промълви. Кажете на първия евнух, трябва да се готвите за война. Тя не показа изненада от думите му. По-скоро очите й помръкнаха от умора. Обърна се, тръгна в дъжда и се скри. Все добри новини нося, няма що. А сега е ред на пернатата вещица. Дъжд се лееше от небето, заслепяващ и сляп, безразличен и безсмислен, не носеше никакво значение. И как можеше да носи? Беше просто дъжд, изливащ се от струпания небесен легион с кръбни облаци. А ридаещият вятър беше дъхът на естествени закони, породен високо в планините или от морето. Гласът му не обещаваше нищо. Никакво значение не можеше да се намери в безжизненото време, в пулсирането на приливите и в дирята на обръщащите се сезони. Никакво значение за живи, както и за умиращи. Тиранинът беше облечен в злато, а бъдещето миришеше на кръв това не означаваше нищо. Трета книга Всичко невидимо Човекът вечно не усмихнат. Повлича мрежите дълбоко. И ни сбира. Да зяпнем в даващия въздух. Под звуците плющящи. На боязливия му глас. Говорещ за спасение. Сред пиршеството. На правдата въздадена. Добре нахранен, на масата отрупана, с желанията и благородни, ни казва всичко Туи, за да наточи острието, на вечната си милост и после да ни корми, един след друг. В царството на добронамереността, Фишер Келтат. Жабата върху купчи на монети не смее да скача. Поговорки на бедния умур. Анонимен. Пет крила ще ти купят пълзене. Признавам, господарю, смисълът на тази поговорка ми се изплъзва. Техол прокара пръсти през косата си и задърпа с пластилите се кичури. Ух! Това е вечният дом, бък, Пет на брой крила и пълзене в краката на блудния, в краката на съдбата. Империята се надига. Ледер се пробужда за ново време на слава. Стояха един до друг на покрива. Но петото крило потъва. А четири крила? Сблъсък на чайки, бък. Леле, ама днес ще е горещо като в пещ. Какви задачи те очакват днес? Първата ми среща с кралски инженер Грум. Окрепването, което направихме с складовете, изглежда го е впечатлило. Добре. Техол продължи да зяпа града още миг, после се обърна към слугата си. Трябваше ли? Да го впечатли. Ами, подовете не се смъкват и са сухи като кост. По новата замаска няма пукнатини. Собствениците са доволни. Мислех, че аз притежавах унези складове. Не си ли доволен? Е, прав си, доволен съм. Всеки един от мен. Това казах и на кралския инженер, когато отговорих на първото му писмо. А хората, които бяха против мен за тези вложения, те също са доволни. Е въздъх на Техол, просто денят си е такъв, нали? Бък кимна. Сигурно, господарю. Това ли е всичко, което си планирал? За целия ден? Не. Трябва да изкрънкам някаква храна, после трябва да посетя Шант и партньорките и, и да им дам пак онзи твой списък. Много е дълъг. Помниш ли го целия? Да. Порист Ротейл, той ми хареса. Благодаря. Но не всички са фалшиви, нали? Не, това щеше да го издаде много бързо. Всички местни са истински. Все едно, това за известно време ще ги държи заети надявам се. Какво друго? Поредна среща с гилдиите. Може да се наложи да давам подкупи. Глупости. Дръж твърдо, те скоро ще бъдат ударени от друг ъгъл. Удар? Не бях чул. Разбира се, че не си. Инцидентът, който ще го задейства, още не се е случил знаеш, че кралският инженер е задължен да наема само членове на гилдиите. Трябва да се погрижим този конфликт да се премахне, преди да ни е създал неприятности. Добре. Трябва също да проверя явката за Шурк и новия и приятел. Харлест е Берикт. Това беше голяма изненада. Впрочем, колко немрящи се разхождат на воля из този град. Явно повече от онези, за които знаем, господарю. Знае ли човек, половината му население може да са немрящи онези хора там на моста, ей там, уния, дето се мотаят по улицата с пазарските кошници, и те може да са немрящи. Възможно е, господарю, отстъпи бък, това буквално ли го мислите или се изразявате метафорично? О, да, има разлика, нали? Извинявай, разсеях се. Та като стана дума, шурк и ублала как я карат. Като по вода. Впечатляваща шега, бък. Значи искаш да провериш тайното им свърталище. Това ли ти е всичко за днес? Това беше само за предобеда. След обед. Можеш ли да уредиш едно кратко посещение? Къде? В гилдията на ловците на плъхове. Къщата с люспите. Техол кимна. Имам договор за тях. Искам среща тайна с майстора на гилдията. Утре вечер, ако е възможно. Бък се притесни. Тази гилдия. Знам. Може да се отбия на път за кариерата за чекъл. Чудесно. Защо ще ходиш до кариерата за чекъл? Просто от любопитство. Разкопаха нов хълм да изпълнят последната ми поръчка и намериха нещо. Какво? Не знам точно. Обаче на Ели некромант да се справи с него. И горкият глупак изчезнал само малко от косата и ноктите му останало. Хеме, това наистина е интересно. Дръжме в течение. Както винаги, господарю. Ти какво си планирал за днес? Ще си легна пак. Брис вдигна очи от грижливо изписания свитък и огледа писаря трябва да има някаква грешка. Не, сър. Никога, сър. Добре, ако това са само съобщените изчезвания, какво знаем за онези, за които не е съобщено? Между 30 и 50% бих казал, сър. Добавени към това, с което разполагаме. Но те ще са в свитъците с синръп. Те са на проекционния рафт. Кой кой? Проекционният. Онзи, дето е издаден от стената, е и там. А какво е значението на синия ръб? Постулирани реалности, сър, онова, което съществува извън статистиката. Използваме статистиката за официални публични изявления и твърдения, но работим с постулирани реалности или, ако е възможно, с измерими реалности. Различни групи данни. Да, сър. Само така може да действа едно ефективно управление. Алтернативата би довела до анархия. Бунтове, такива неща. За тези проекции имаме постулирани реалности, а те не са никак приятни. Но... Брис погледна отново в свитъка 7000 изчезвания в Ледарас за последната година. 6991. Сър. С възможни още 3500. 3460. Сър. И назначен ли е някой да води разследвания по тях? Това е повъншен договор. Сър. Чиста загуба на пари значи. О, не, парите се харчат добре. Как така? Внушителна сума, сър, можем да я използваме в официалните си и публични изявления. Добре, кой държи контракта? Друга служба, сър. Информацията се пази в службата за контракти и кралски поръчки. Не бях чувал за нея. Къде е тя? Писарят стана и отиде до една малка врата, затисната между рафтове със свитъци. Тук. Последвайте ме, сър. Другата стая се оказа не много по-голяма от килер. Клетките от пода до тавана от всички страни бяха пълни със свитъци с сини ръбове. Писарят затършува в една, извади един свитък и го разгъна. Ето го. Договорът е сравнително нов едва от три години. Непрекъснати разследвания, доклади два пъти годишно, доставени на точно договорените дати, никакви въпроси, всеки е одобрен без оговорки. С кого е? С гилдията на ловците на плъхове. Брис се намръщи. Сега вече наистина сериозно се обърках. Писарят свира мене. Нави свитъка да го върне на мястото му и каза през рамо. Не е нужно, сър. Гилдията е изключително компетентна в безброй много дейности. Компетентност едва ли е най-подходящото определение в случая. Не съм съгласен с вас. Точни доклади. Никакви въпроси. Две подновявания без възражения. Висококомпетентна. Бих казал, сър. Не, че плъховете изграда са в недостиг, както човек лесно може да се увери само след една малка разходка по улиците. Проблемът е в управлението на толкова население, сър. Страх ме е да си помисля какво щеше да е положението, ако гилдията не съществуваше. Брис не отвърна нищо. Писарят го изгледа продължително и намери за нужно да се защити. Можем само да похвалим ловците на плъхове за изрядната им работа, сър. Благодаря ви за усилията, каза Брис. Сам ще си намеря пътя до изхода. Лег ден! И на вас, сър. Радвам се, ако съм ви бил полезен. В коридора Брис спря и потърка очи. Архивните складове бяха ужасно запрашени. Трябваше да излезе навън, но онова, което можеше да мине за чист въздух в Ледерас. 7000 изчезнали всяка година. Беше ужасен. Та на какво все пак се е натъкнал Техол? Брат му си оставаше загадка за Брис. Техол съвсем явно кроеше нещо, въпреки външните привидности. И беше запазил внушително равнище на ефикасност зад или под сцената. Прочутият финансов колапс, толкова шокиращ и травматизиращ за финансовите кръгове, сега заприлича на брис на поредната лъжлива маневра в някакъв по-голям замисъл на брат му, какъвто и да беше той. Самата мисъл, че подобен замисъл може да съществува, безпокоеше Брис. Понякога брат му проявяваше плашеща компетентност и безкруполност. Техол изпитваше преданост към малко неща. Беше способен на всичко. Общо взето, колкото по-малко неща знаеше Бриз за Техул, толкова по-добре. Не искаше собствената му преданост да бъде подложена на изпитание, а брат му като нищо можеше да я подложи. Както с хул. О, майко, благословия на блудния е, че не си жива, за да видиш сега синовете си. Но пак колко ли от това, което сме сега, е същото, което ти си вложила в нас? Въпроси без отговори. Напоследък, като че ли ставаха все повече, тръгна по по-познати коридори. Очакваше го тренировка и се улови, че предвкусва това време на блажено изтощение, макар и само за да заглуши какофонията от мисли. Има си определени предимства в това да си мъртъв, мислеше бък, докато повдигаше каменната плоча от пода на кантората на склада. Видя се зайнала черна дубка и горната стъпенка на очука на бронзова стълба. Мъртвите бегалци, в края на краищата, не се нуждаеха нито от храна, нито от вода. Нито от въздух, като си помислиш. Което правеше криенето им почти безпроблемно. Слезе по двайсетината стъпала и се озова в тунел, грубо изсечен в твърдата глина, а после изпечен, за да се образува твърда кора. Десет крачки напред докрива каменна арка и напукана каменна врата, нашарена с иероглифи. Старите гробници, като тази бяха рядкост, повечето отдавна бяха рухнали под тежестта на града или пък толкова бяха затънали в калта, че бяха недостъпни. Схолари се бяха опитвали да дешифрират странните знаци по вратите на гробниците, докато простолюдието дълго се беше чудило защо гробниците изобщо трябва да имат врати. Езикът бе разгадан само частично, но достатъчно, за да се разкрие, че глифовете съдържат проклятия и по някакъв загадачен начин са свързани с блудния. Общо взето достатъчен повод гробниците да бъдат отбягвани, особено като се разбра, след няколко прониквания в тях, че не съхраняват нищо ценно, а и беше странно, че безликите саркофази от най-обикновен камък във всички гробници са празни. Към това се добавяше и празният слух че грабителите на тези гробници след това са били сполетени от ужасна съдба. Печатът на точно тази гробница се беше щупил при тежкото пропадане на цялото съоръжение. Скромно усилие и вратата лесно можеше да се избута. Бък запали фенера с един тлеещ въглен в малка кутийка и го остави на прага на гробницата. После натисна вратата срамо. Ти ли си? Чу се гласът на Шурк от тъмното вътре. Ами да отвърна бък. Аз съм. Лъжец. Ти не си ти, ти си бък. Къде е Техол? Трябва да говоря с Техол. Неразположен е отвърна бък, избута вратата, колкото да може да влезе, взе фенера и се промъкна вътре. Къде е Харлест? В саркофага огромният каменен ковчег нямаше капак. Бък се приближи и надникна вътре. Какво правиш, Харлест? Остави фенера на дебелия ръб. Бившият му обитател е бил висок. Много висок. Здрасти, Бък. Какво правя ли? Ами, лежа си. Това го виждам. Но защо? Няма столове. Бък се обърна към Шурк Елале. Къде са диамантите? Ето ги. Намери ли това, което търсих? Да. Прилична цена, повечето ти богатство остава непокътнато. Техол може да вземе каквото е останало в кутията. Приходите си от бардака ще задържа. Сигурна ли си, че не искаш процент от това, Шурк? Техол ще е доволен и на 50%. В края на краищата рискът беше твой. Не. Аз съм крадец. Винаги мога да си намеря още. Бък огледа гробницата това ще ви устроили за известно време. Не виждам защо не. Поне е сухо. И тихо, повечето време. Но имам нужда от облала пунк. Гласът на Харлест отекна от саркофага. А аз искам остри зъби и ногти. Шурк каза, че можете да направите това за мен. Вече се работи по въпроса Харлест. Искам да съм страшен. Важно е да съм страшен. Упражнявам съскане и ръмжене. Няма и грижа отвърна бък. Ще си наистина страшен. Все едно, аз трябва да си ходя, че... Не толкова бързо прекъсна го Шурк. Разчули се вече за обира в имението на Джеро Небарикт? Не. Не е изненадващо, като си помислиш. Немрящият брат на Джерон изчезва в същата нощ, когато някакъв гигант пребива повечето от стражата. Като оставим това на страна, какво друго е сигурно? Смяташ ли, че някой наистина ще се опита да влезе в пазения с магия кабинет на Джерон? Ако ям човешка плът, каза Харлест, тя ще гние в стомаха ми, нали? Това значи, че ще воня. Харесва ми. Обичам да си мисля за такива неща. Мирисът на съдбата. На какво? Шурк, те вероятно не знаят, че са били ограбени. Ай да знаеха, няма да предприемат никакъв ход, преди господарят им да се върне. Май си прав. Все едно, гледай да ми пратиш облала пунк. Кажи му, че ми липсва. Той и неговият. Добре, Шурк. Обещавам. Нещо друго. Не знам, отвърна тя. Чакай да помисля. Бъг зачака. О, да рече тя след малко. Какво знаеш за тези гробници? Някога тук е имало труп в саркофага. Как можеш да си сигурна? Безжизнените и очи се приковаха в неговите. Ние усещаме. О, ясно! Та какво знаеш? Не много. Езикът на вратата е на изчезнал народ, известен като Фуркрул Асейл, който колективно е персонифициран в нашите оси като персонаж, когато наричаме блудния. Гробниците са били построени за друг изчезнал народ джагът. Които ние признаваме в крепостта, която наричаме крепостта на лед. Преградите е трябвало да предотвратят усилията на друг народ, Тълан и Мъс, които са били заклети врагове на джагът. Тълан и Мас са преследвали джагът най-безмилостно, дори и онези, които избрали да отстъпят мястото си в света, въпросните индивиди избрали нещо, което много наподобява смърт. Техните души трябвало да отпътуват в крепостта им. Оставяйки зад себе си плата, положена в гробници като тази. Това обаче не било достатъчно за Талан и Мас. Все едно, Форкрул Асаил приели ролята на безпристрастни арбитри в конфликта и в повечето случаи намесата им се свеждала само до това. Като оставим всичко това с вирамене Бък, нямам какво да кажа повече. Докато траеше монологът на Бък, Харлест Еберикт бавно се беше надигнал и сега се беше вторачил в слугата. Шурк Елеле беше съвсем неподвижна, каквито често са мъртъвците. После каза: Имам друг въпрос. Давай. Това знание обичайно ли е сред слугите? Не, доколкото знам, Шурк. Просто с времето събирам разни неща от тук-от там. Неща който не е събрал нито един схолар. Или просто си измисляш, докато говориш. Старая се да избягвам пълната измислица. И успяваш ли? Не винаги. Я по-добре си върви, бък. Да, по-добре ще. Ще кажа на облала да те навести тази нощ. Трябва ли? Попита Харлест. Не съм от тип. Лъжец възмути се, Шурк. Разбира се, че си. Добре, значи лъжа. Полезна лъжа, ще си я запазя. Тази позиция е незащитима. Доста надуто твърдение, точно от теб, особено като знаем какво се каниш да правиш тази нощ. Бък взе фенера и бавно тръгна по обратния път. Спорът зад гърба му продължаваше. Затвори вратата, изтупа прахта от дланите си и се върна при стълбата. Штом се качи в кантората, намести плочата, взе скиците си и се запъти към най-новия строеж. Последната придобивка на конструкции Бък бе някогашно училище, внушително и запазено само за деца на най-богатите граждани на Ледарас осигуряваха се жилища, с което се получаваше типичното и много популярно, наподобяващо затвор учебно заведение. Каквито и травмиращи неща да се преподаваха в това училище затвор, на тях бе сложен край, когато, по време на една особено влажна пролет, стените на мазето се сринаха в яз от тиня и предимно детски кости. Подът на главната зала за събрание потъна по време на ученическо събрание и погреба и деца, и учители в огромна яма, пълна с черна гниеща кал, в която се удавиха една трета, а телата на половината от тях така и не бяха извадени. Вината бе приписана на калпавия строеж и стана голям скандал. След това събитие от преди 15 години изоставената сграда беше празна, обитавана според слуховете от призраците на разгневени инспектори и объркани надзиратели. Цената на покупката бе съвсем скромна. Горните етажи над главната зала за събрание бяха структурно компрометирани и първата задача на Бъг бе да ръководи инсталирането на укрепвания преди работните групи да могат да разкопаят ямата до пода на мазето. След като подът беше разкрит, а купчените кости отнесени в гробищата, точно под него се изкопаха шахти, през пластове глина и пясък до дебелия пласт чекъл, Изляха цимент и поставиха кръгове от вертикални железни пръти, след което набиха редуващи се пластове чекъл и цимент до половината дълбочина на шахтите. След това спуснаха колони от варовик с пробити основи, за да поемат стърчащите железни пръти. Оттам нагоре се продължи с нормалната строителна практика. Колони, контрафорси, фалшиви сводове, всеобичайните техники, към които Бък не прояви особен интерес. Старото училище се преобразяваше в разкошна резиденция, която след това щяха да продадат на някой богат, търговец или благородник, лишен от вкус. Тъй като такива имаше много, вложението бе гарантирано. Бък се задържа малко на обекта, обкръжен от майстори, които тикаха под носа му разгънати свитъци и обясняваха безбройните промени и оточнявания, нуждаещи се от одобрение. Една камбана време изтече преди най-сетне да успее да прибере скиците си и да се измъкне. Улицата, превърнала се в главен път към кариерата за Чекъл, бе една от главните градски артерии, извиваше се по край канала. Освен това, беше една от най-старите улици в града. Сградите от двете и страни устояваха на свличанията и пропаданията, характерни за други участъци на града. Много от тях бяха на повече от 200 години, в толкова отдавна забравен стил, че изглеждаха някак чужди. Къщата с люспите беше висока и тясна, притисната между две масивни каменни постройки едната храмов архив, а другата монолитното сърце на гилдията на уличните инспектори. Преди няколко поколения някой особено талантлив каменоделец беше украсил варовиковата фасада и официалния, фланкиран с колони вход, с изваяни усърдно и с много обич плъхове. Плъхове в неизброимо множество подскачащи плъхове, танцуващи плъхове. Биещи се плъхове, плъхове в миг на отдих, плъхове, пируващи струпове, плъхове, гъмжащи по отрупани с лакомства маси между мастии и пияни слуги. Люспести опашки оформяха заплетени рамки около сцените и по някакъв странен начин, докато бък се качваше по стъпалата, му се стори, че плъховете се движат в крайчеца на полезрението му, мърдат и се хилят. Отърси се от това тягостно чувство, спря за миг на площадката, след което отвори вратата и влезе. Колко са, колко е зле, от кога? Бюрото от масивен сив мрамор от Блурус почти преграждаше входа към приемната, обхващаше цялата ширина на помещението, освен тясното пространство от дясната страна. Секретарят още не беше вдигнал глава от счетоводните си книги. След малко продължи отговори на тези въпроси, а после ни кажи къде и колко си готов да платиш и дали това е еднократно или те интересуват редовни ежемесечни посещения. И имай предвид, че в момента не приемаме контракти. Не. Секретарят остави парото и вдигна глава. Тъмните очички лъснаха под сключените рунтави вежди. Отцапаните смастило пръсти подръпнаха носа, който бе започнал да трепери, сякаш се канеше да закиха. Не отговаряме. За какво? За нищо. Отново се почеса по носа. И не приемаме никакви заявления повече. Тъй че ако си дошъл да връчваш заявление, по-добре напусни. Какво заявление бих могъл да ви нося? попита Бък. Всякакво. Воинствените жилищни дружества трябва да изчакат на опашката, като всеки друг. Никакво заявление нямам. Значи не сме го направили ние, изобщо не сме били там, чул си погрешно, бил е някой друг. Тук съм от името на господаря си, който желая да се срещне с гилдията ви, за да обсъдите контракт. Осигурени сме. Повече контракти не приемаме. Цената е без значение, прекъсна губък и добави с усмивка. В разумни граници. А, значи е от значение. Току, виж, границите ни са оказали неразумни. Често се оказва така, знаеш ли. Не вярвам господарят ми да се интересува от плъхове. Тогава е луд. Но е интересен. Управителният съвет ще се събере тази вечер по друг въпрос. На господаря ти ще се отдели малко време в края на съвещанието. Ще го отбележа в графика. Нещо друго. Не. По кое време? Нощната камбана, не е по-късно. Закъснее ли, ще остане извън вратата на залата. Гледай да го разбере. Господарят ми винаги е точен. Секретарят направи гримаса. Охо, сериозно е. Горко ти. Хайде, да те няма. Имам работа. Бък изведнъж се надвеси над бюрото и тикна два пръста в очите на секретаря. Съпротива нямаше. Мъжът дръпна глава назад и се намръщи. Хитро усмихна се бък и се отдръпна. Моите комплименти към магиосника на гилдията. Какво ме издаде? Попита секретарят, докато бък отваряше вратата. Слугата го погледна през рамо. Твърде много приличаш на плъх, което издава манията на създателя ти. Все пак иллюзията е превъзходна. Не са ме разкривали от десетилетия. Кой в името на блудния си ти? за този въпрос, отвърна Бък, докато се обръщаше, ще трябва да внесеш заявление. Почакай! Кой е господарят ти? Бък махна с ръка и тръщна вратата. Слезе по стъпалата и свина дясно. Предстоеше му дълго ходене до кариерата, а както беше предсказал Техол, денят бе горещ и ставаше все по-горещ. Бриз бе поканен на среща с седа в Цеданса, залата на плочите. Слезе по последните няколко стъпала до площадката и тръгна по издигнатия пасаж. Курокан обикаляше разсеяно на отсрещната платформа и мърмореше нещо. Цеда подвикна му Бриз. Искали сте да ме видите? Неприятно, Финат, всичко е много неприятно. Противи се на всякакво разбиране. Трябва ми по-бистър ум. С други думи, не моят. Елате тук. Слушайте. Брис никога не го беше виждал толкова угрижен и разтревожен. Какво се е случило? Всяка крепост, финат. Хаос. Видях трансформация. Ето, вижте сам плочата на осите, долменът. Виждате ли? Някаква фигура присвита в основата му. Вързана с вериги за менхира. Всичко е замъглено от дим, дим, който затъпява ума ми. Долменът е узурпиран. Бриз погледна плочата. Фигурата беше призрачна и гледката му се замъгляваше, колкото повече се взираше в нея. От кого? Странник. Външен. Бог. Курокан зарастрива с пръсти на бръчканото си чело, без да спира да крачи. Да. Не. В представата си за боговете ние не влагаме никаква стойност. Първенюта, които са нищо в сравнение с крепостите. Повечето от тях дори не са реални, само проекции на човешките желания и надежди. И страхове. И добави. Разбира се, понякога повече не е необходимо. Какво имате предвид? Курокан поклати глава. И крепостта на Азата, това страшно ме безпокои. Централната плоча, сърцекамъкът, Усещате ли го? Сърцекамъкът назад, приятелю, е мъртъв. Другите плочи, струпани около него, от края, затягат обръча, както кръвта се сбира около ранено тяло. Кулата е пробита. Порталът е без охрана. Трябва да отидете до квадратната кула заради мен, Финат, и отидете въоръжен. Какво да търся? Всичко необичайно. Разровена земя. Но внимавайте, обитателите в онези гробници не са мъртви. Добре. Брис огледа най-близките плочи. Друго има ли? Корокан спря и вдигна вежди. Друго. Крепостта Дракон се е разбудила. Вайвал. Кръвопиец. Порта. Консорт. Сред осите сега блудния е разположен в центъра на нещата. Глутницата се приближава, а оформителя се е превърнал в химера. Празната крепост, вижда се много добре, е станала неясна, смътна. Всяка плоча. Зад празния трон стои сянка. И виж, Спасителя и Предателя, те са се слели. Те са едно и също. Как е възможно това? Странстващ рицар, господарка, пазач и пешак, замъглени в загадъчно движение. Изплашен съм, финат. Цеда, имате ли някаква вест от делегацията? Делегацията ли? Не. От момента на пристигането им в селото на краля Магиосник, всякакви връзки с тях се прекъснаха. Блокирани от едорска магия от вид, който до сега не сме виждали. Много тревожни неща има тук. Много. Май трябва вече да тръгвам: Цеда. Докато още е светло. Съгласен Но се върнете да ми кажете, какво сте открили. Разбира се. Пътеката, водеща към кариерите, се катереше на зигзак към дълбея на склона на хълма. Шобраците от двете страни бяха засипани с бяла прах. В полумрака между дърветата връщяха кози. Бък спря да избърше влажната прах от челото си, после продължи. Малко по-рано покрай него бяха минали два фургона, пълни с каменари, и от обесърчения майстор дойде веста, че отказват да работят повече на кариерата, поне докато положението не се оправи внимание се беше разтворила кухина, в която се оказало, че от преди много, много време е било затворено някакво странно същество. Трима от каменарите били завлечени в дупката и писъците им не продължили дълго. Не по-добра съдба сполетяла и на етия некромант. Бък стигна до дълбея, спря и погледна в ямата на кариерата. Варовиковите и стени бяха изсечени дълбоко. Устието на разтворилата се кухина едва се виждаше до един от секторите, разработен отскоро. Тръгна надолу и спря на 20 на крачки от пещерата. Изведнъж въздухът стана хапливо студен. Бък се намръщи и седна на един варовиков блок. Пред очите му, вляво от кухината, теренът се покри с креш, стесняваща се в клин от към отвора и оширяваща се в другия край сред вихър от бяла мъгла. Чу се пръщене на лед под нечи и стъпки и след това излязла сякаш от небитието, от към уширяващия се край се появи фигура. Висока, гола от бедрата нагоре, с сиво-зеленикава кожа. Дълга, прошарена с бели кичури руса коса, спускаща се по раменете и гърба. Светло-сиви очи с вертикални зеници. Бивни, увенчани със сребро женска с натежали гърди. Носеше къса пола единственото облекло, освен му с кожени връзки и широк колан с няколко кани и с ножове. Погледът ти не се откъсваше от кухината. Женската опря ръце на бедрата си и въздъхна. Той не излиза промълви бък. Тя го погледна през рамо. Разбира се, че няма да излезе, щом съм тук, що за демон е. Гладен и обезумял, но страхлив. Ти ли си го затворила там? Тя кимна. Проклети човеци. Не могат да оставят нещата, каквито са. Съмнявам се, че са знаели джагът. Това не е извинение. Все копаят. Копаят тук, копаят там. Никога не спират. Бък кимна. Сега какво? Тя отново въздъхна. Скрежа в нозете и избоя на ръбести късове лед, които запълзяха към устието на кухината. Ледът бързо изпълни дупката. Камъкът наоколо заскърца, запука, разцепи се и откри под себе си здрави пластове лед. От него се затъркаля песъчлива земя и парчета варовик. Бък присви очи към странната фигура, затисната в средата на димящия лед. Калибарал. Блудният да ни вземе, Ловкиньо. Радвам се, че реши да се върнеш. Сега трябва да му намеря друго място. Някакви предложения. Бък помисли малко и се усмихна. Брис вървеше между две от порутените кръгли кули, като предпазливо заобикаляше падналите каменни блокове, полускрити в жилавата прежълтяла трева. Въздухът беше горещ и стеен, слънчевата светлина като разтопено злато по стените на кулите. По пътя му в шумна паника се вдигаха рояци скакалци и той току поглеждаше надолу. Земята гъмжеше от живот. Насекоми, много от които никога не бе виждал прекалено големи и тромави, сматови цветове, изпълзяваха от двете страни пред стъпките му. След като и те бягаха, тревогата му не беше неоправдана. Квадратната кула най-сетне се извиси пред него. Азатът Освен примитивния архитектурен стил, не я отличаваше почти нищо друго. Бриз беше слисан от твърдението на цеда, че една постройка от камък и дърво може да е разумно същество, да диши и да живее свой живот. Една сграда предполагаше строител, но Куру твърдеше, че азатът просто се издигнал от само себе си, сглобил се по своя собствена воля. А това вдъхваше подозрение към закона за причинността, който поколения с холари бяха постулирали като неотменима истина. Околният терен беше по-малко загадачен, макар и много по-опасен. Изгърбаните гробни могили в Обраслия двор не можеха да се сбъркат с нищо. Тук-там имаше чворести, криви и съхнали дървета, израсли понякога на самия връх на земния насип, но по-често около него. Срещу входната врата започваше да лъкатуши пътека от камени плочи, порталът беше белязан с два груби стълба от камък без хоросан, увити с диви лози и пълзящи храсти. Останките от ниска каменна стена обкръжаваха двора. Бри спря. Портата бе вдясно, кулата отляво. И веднага забеляза, че много от могилите са подровени поне от една страна, сякаш бяха изтърбушени отвътре. Транаците по тях бяха изсъхнали, почернели като от гниене. Погледа ги още миг, след което тръгна по край стената към портала. Мина между двата стълба стъпи върху първата плоча и тя се килна на една страна с глухо стържене. Бриз залитна, замаха с ръце за равновесие и успя да се задържи. До ушите му, някъде от към входа на кулата, достигна тънък смях. Той вдигна глава. Момиченцето се появи от сянката на кулата. Познавам те. Преследвах онези, които те преследваха. И ги убивах. Какво е станало тук? Лоши неща. Тя се приближи, отсапана скал и раздърпана. Ти приятел ли си ми? Трябваше да й помагам да остане жива. Но тя все пак умря и едни неща все си избиват помежду си. Освен онзи, когато избра кулата, той иска да говори с тебе. С мен. С някои от моите възрастни приятели. Кои са твоите възрастни приятели? Мама Шурк, татко Техол, Чичу Облала, Чичу Бък. Брис помълча. Как се казваш? Кетъл. Кетъл, колко души си избила през последната година? Тя кривна глава. Не мога да броя повече от 8 и 2. Аха. Много по 8 и 2. И къде отиват телата? Носи ги тук и ги вкарвам в земята. Всички. Момиченцето кимна. Къде е този твой приятел? Онзи, дето иска да говори с мен. Не знам дали е приятел. Ела с мен. Стъпвай където стъпвам аз. Хвана го за ръка и Брис с усилие потисна трепета си от неприятно влажния допир. Извън каменната пътека, между могилите, земята се отместваше несигурно насам-натам при всяка предпазлива стъпка. Тук имаше повече насекоми, но от по-малко видове, сякаш в двора на Азад беше имало някакво прочистване. Никога не бях виждал такива насекоми, каза Брис. Те са големи. Стари от времето, когато се е родила кулата от върна кетъл. Яйца в разровената земя. Тези, кафявите, като пръчки, с глави в двата края, са най-злите. Ядат пръстите на краката ми, когато много се заседя. И трудно се смачкват. А онези жълтите, с шиповете. Те не ме притесняват. Ядат само птичите и мишки. Тук беше спряла пред една хлътнала могила, над която беше израсло едно от по-големите дървета в двора, странно прошарено на сиви и черни нишки, клоните и сухите вейки стърчаха по-скоро извити отколкото под острия гли. Кората изглеждаше странно люспесто, като змийска кожа. Брис се намръщи. А как ще разговаряме, щом той е там вътре, а аз тук, горе? Той е затворен. Казва, че трябва да затвориш очи и да не мислиш за нищо. Както правиш, когато се биеш, така казва. Брис се стъписа. Той ти говори сега. Да, но казва, че не е достатъчно добре, защото не знам достатъчно. Думи. Думи и неща. Трябва да ти покаже: казва, че вече си го правил. Изглежда: нямам никакви свои тайни измармори, Брис. Не са много, затова казва, че и той ще направи същото в замяна. За да може да си вярвате един на друг до някъде. До някъде. Така ли каза? Тя кимна. Брис се усмихна. Е, оценявам честността му. Добре, ще опитам. И затвори очи. Хладната ръка на Кетъл остана в неговата мъничка, плата бе странно отпусната по костите. Той отдръпна мислите си от тази подробност. Всъщност, по време на бой умът на боеца не беше празен. По-скоро ставаше едновременно хладно отчужден и разсъдлив. Съсредоточеност, предопределена от структура, съставена на свой ред от строги закони на прагматична необходимост. И поради това си наблюдателен, пресметлив и напълно лишен от чувства, като в същото време всичките ти сетива са будни. Усети как постепенно се затвори в това познато и вдъхващо увереност състояние. И се смая от силата на волята, която го притегли. Помъчи се да надвие надигащата се паника, съзнаваше, че е безпомощен пред такава сила. И отстъпи. Над него преобразено небе. Болезнена, вихреща се зелена светлина, обкръжила дрипава черна рана достатъчно голяма, за да погълне луна. Разкривени, изтързани и накъсани облаци от безбройните спускащи се обекти, всеки от които сякаш се бореше с въздуха при падането си, като че ли този свят активно се съпротивляваше на нашествието. Обекти, изсипващи от същата тази рана, провиращи се надолу през небесните пластове. Пред него се виждаше огромен град, израснал върху плоска равнина, терасовидни градини и висящи пасажи. В другия му край имаше невероятно високи кули. От покрайнините на града във всички посоки се простираше земеделска земя, докъдето стигаха очите на Брис и пред очите му над нея прелитаха странни сенки. Отклони очи от този пейзаж, погледна надолу и разбра, че стои върху платформа от ръждиво червен пясъчник. Пред него надолу се спускаха стъпала, ред след ред, стотици, до широка алея с каменна настилка. От двете и страни се издигаха боядисани в сини околони. Погледна надясно и видя стръмен скат. Стоеше върху плоския връх на пирамида и си знана да осъзна, че някой стои до него, от лявата му страна. Едва видима фигура, призрачна, с неразличими черти. Беше висока и като че ли се взираше нагоре в небето, съсредоточена в ужасната черна рана. По земята вече падаха разни неща и стътваха тежко, но съвсем не със скоростта, която би трябвало да са набрали. От сблъсъка между колоните долу отекна силен пукот и Брис видя, че там е кацнало масивно каменно изваяние. Чудновато звероподобно човешко същество приклекнало издебели мускулести ръце, изпънати напред и обхванали пениса. Раменете и главата наподобяваха бик. Втори чифт крака, женски, се бяха увили около бедрата на мъжа звяр, платформата, над която се беше надвесил, видя бриз, беше изваяна във форма на жена, лежаща на гръб под него. Някъде наблизо затрополиха десетки глинени таблички, но все пак бяха твърде далече, за да види дали по тях има писмо, макар да подозираше, че се изписани поклащаха се като върху възглавници във въздуха, преди да кацнат разпръснати в дълга ивица. Фрагменти от сгради блокове от дялан варовик, краягълни камъни, кирпичени стени, плетени клони, замазани с глина. След тях откъснати крайници, разкъсани и изцедени от кръв части от тела на добитък и коне, стадо животните можеха да минат за кози, всичко изтърбушено, с провиснали черва тъмнокожи човешки същества или най-малкото ръце, крака и торсове от тях. Небето се изпълваше с бледи големи парчета, които се сипаха като сняг. И от раната вече пропадаше нещо огромно. Загърнато в мълни и сякаш пищеше от болка несекващи, оглушителни писъци. В ума на Брис зашепнаха слова. Моят призрак, пуснат на воля да се скита, може би да гледа. Те воюваха срещу Калор. Беше достойна кауза. Но, това, което направиха тук. Брис не можеше да откъсне очите си от виещото кълбо от мълни. Виждаше вътре ръце и крака, горящите да ги се увиваха около тях като вериги. Какво? Какво е това? Бог, Бриз Бедикт в собственото му селение, впримчен във война. Защото имаше съперничещи богове. Съблазни. Видение от миналото ли е това? Попита Брис. Миналото продължава да живее отвърна фигурата. Няма как да се разбере. Докато стоиш тук. Как измерваме началото, края за всички нас вчера е било днес, както ще е и утре не го съзнаваме. Или навярно го съзнаваме, но предпочитаме за удобство, за да не се тревожи умът да не виждаме, да не мислим. Вяло махване с ръка. Някои казват, че били 12 мага, други 7. Все едно е, защото те скоро ще станат на прах. Грамадната сфера вече ревеше, издуваше се с ужасяваща скорост и пропадаше към земята. Брис разбра, че ще удари града. Така в усилието си да наложат промяна над схемата, те унищожават себе си и собствената си цивилизация. Значи са се провалили. Фигурата замълча. А спускащият се от небесата Бог удари. Ослепителен блясък, взрив, който разтърси пирамидата под тях и раздра цепнатини по каменната алея долу. Димът се вдигна към небесата в огромен стълб и разцъфтя, загърна света в сянка. Стихиен вятър помете всичко с оглушителен вой, сниши дърветата и сравнините и засабаря колонадите. След миг дърветата лумнаха в пламъци. В отговор на предусетено отчаяние, подхранени от кипнала ярост, те свалиха един бог. И загинаха в това усилие. Значи ли това, че са се провалили в своя ход? Не, не говоря за калор. Говоря за тяхната безпомощност, породила желанието за промяна. Бризбедикт, ако техните призраци стояха сега с нас, тук, в бъдещия свят, където обитава нашата плът, тъй че да могат да видят какво е донесло деянието им, щяха да разберат, че всичко, което целяха, трябваше да се случи. Онова, което бе оковано в земята, е изкривило стените на своя затвор до неузнаваемост. Отровата му се е разпръснала навън и е заразила света и всичко, което живее на него. Не ми оставяш никаква надежда, каза Брис. Съжалявам за това. Но не търси надежда сред вашите водачи. Те са хранилищата на отровата. Интересът им към Теб е само до това, доколко могат да властват над Теб. От Теб искат дълг и покорство и ще Те залеят с езика на възбуждащата вяра. Те търсят следовници и горко на онези, които оспорват или изричат предизвикателство. Цивилизация след цивилизация, всичко едно и също продължи тя. Едно нашепване и светът пада под тирания. Наплашените винаги са склонни да преклонят глава пред предусещаната необходимост във вярата си, че тази необходимост налага съгласие, а съгласието определена стабилност. В един свят, оформен в съгласие, несъгласните изпъкват, лесно ги жигосват и се справят с тях. Не съществува множество от перспективи, няма диалог. Жертвата придобива облика на тиранина, уверен в себе си и безкомпромисен, и войните се плодят като вредни твари. И загиват хора. Брис се взря в огнената стихия, поглъщаща до скорошния великолепен град. Не знаеше името му, нито цивилизацията, която го беше родила, но си помисли, че не това е важното. В твоя свят продължи призрачната фигура, едно пророчество се доближава до своя азимут. Ще се извиси един император. Ти си от цивилизация, която приема войната като продължение на економиката. Купищата кости се превръщат в основа на вашите търговски пътища и вие не виждате нищо наредно в това. Някой от нас виждат. Неуместно. Вашето наследство от унищожени култури само изрича своята истина. Вие възнамерявате да завладеете Тайст Едор. Вие твърдите, че всяко обстоятелство е различно, уникално, но обстоятелствата не са нито различни, нито уникални. Вашата военна мощ доказва добродетелността на вашата кауза. Но ще ти кажа следното, Брус Бедикт, няма такова нещо като предопределеност. Победата не е сигурна. Вашият враг изчаква, сред самите вас? Врагът ви се крие, без да му е нужна маскировка, понеже воинствеността и внушената заплаха са достатъчни, за да ви накарат да извърнете поглед. Врагът говори с вашия език, взима вашите думи и ги използва срещу вас. Осмива вашата вяра в истини, защото се е превърнал в арбитъра на тези истини. Ледър не е тирания. Ти приемаш, че вашата цивилизация е олицетворена във вашия мил и добронамерен крал. Не е. Вашият крал съществува, защото е преценено, че е приемливо да съществува. Управлява ви елчността, чудовищен тиранин, сияещ от злато. Тя не може да бъде надвита, само унищожена. Махна отново към огнения хаос долу. Това е единствената надежда за спасение, Бризбедикт. Защото алчността убива себе си, когато няма какво повече да трупа, когато от безбройните легиони черноработници останат само грамади от кости, когато грозният лик на глада се види в огледалото. Богът е паднал. Сега се е присвил и се е опустошени. Възход и падение възход и падение, и с всеки нов възход водещият дух е по-немощен, по-слаб, по-здраво прикован към визия, лишена от надежда. Защо този Бог ни причинява всичко това? Защото не познава нищо друго, освен болка, и копне е само да я сподели, да я прехвърли на всичко, което живее, всичко, което съществува. Защо ми показа всичко това? Направих те свидетел, Бриз Бедикт, на символа на вашата гибел. Защо? Фигурата замълча за миг, после каза: Посъветвах те да не търсиш надежда от вашите водачи, защото те ще те подхранят само с лъжи. И все пак надежда съществува. Потърси я, Брис Бедикт, у оногова, който стои редом до теб от странника от другата страна на улицата. Намери кураж у себе си, за да прекусиш улицата. Не гледай нито към небето, нито към земята. Надеждата съществува и нейният глас е състраданието и искреното съмнение. Сцената започна да гасне. Фигурата до него проговори за сетен път. Това е всичко, което исках да ти кажа. Всичко, което мога да ти кажа. Той отвори очи и видя, че стои пред могилата денят вече гаснеше. Кетъл все така държеше ръката му с хладните си пръсти. Сега ще ми помогнеш ли? Попита тя. Обитателят на гробницата нищо не спомена за това. Никога не го прави. Буквално нищо не ми показа за себе си. Аз дори не зная кой е или какво е. Да, Никакво усилие не направи да ме убеди. Нищо. И все пак видях. Брис поклати глава. Той има нужда от помощ, за да се освободи от гробницата. Други неща се опитват да се измъкнат навън. И ще го направят. Мислят, че ще е скоро. Те искат да ме наранят и всеки друг. А този, на когото ще помогнем, ще ги спре? Да. Какво мога да направя? Трябват му два меча от най-доброто желязо, каквото има. Прави остриета, двоостри с остър връх. Тънки, но здрави. Тесни дръжки тежки ефеси. Брис помисли. Би трябвало да мога да намеря нещо в уръжейната. Иска да ги донеса тук. Кетъл кимна. Трябваше му помощ. Но не помоли за нея. Добре. Ще го направя. Но ще говоря с цеда за това. Вярваш ли му? Той иска да знае, вярваш ли на този цеда. Брис отвори уста да отговори. Да каже да, но спря. Обитателят на гробницата беше могъщо същество, може би твърде силно, за да бъде държано под контрол. Тук нищо нямаше да се хареса на Курукан. Но имаше ли избор, Брис? Седа го беше изпратил тук, за да открие какво е сполетяло азата. Азатът? Мъртъв ли е? Да. Беше много стар, много изнемощял. Толкова дълго се борих. Кетъл, още ли убиваш хора в града? Не много. Само лоши хора. По един-двама всяка нощ. Някои дървета още са живи, но вече не могат да се хранят от кръвта на кулата. Тъй, че им давам друга кръв, за да могат да се борят да задържат долу лошите чудовища но дърветата също умират. Брис въздъхна. Добре. Утре ще дойда пак, Кетъл. Смечовете. Знаех си, че може да те харесам. Знаех, че ще си добър. Заради брат ти. Тези думи го накараха да се намръщи. После въздъхна отново и леко издърпа ръката си от хватката на мъртвото дете. Пази се, Кетъл. Толкова хубаво си спях, каза Техол. Вървеше до бък. Вярвам ти, господарю. Но ти помоли за тази среща. Не очаквах толкова бърз отговор. Каза ли им нещо, че да се заинтересуват прекалено? Разбира се. Иначе нямаше да получим тази среща. О, това е лошо, бък. Казал си им името ми. Не. Разкрил си нещо от големия ми план. Не. Е, какво си им казал тогава? Казах, че парите не са проблем. Не са проблем. Техол забави крачка и дръпна бък. Колко съм готов да им платя според теб? Не знам, отвърна бък. Представа нямам, що за контракт искаш да сключиш с гилдията на ловците на плъхове. Това е, защото още не го бях решил. Е, а сега решил ли си го, господарю? Мисля. Надявам се да ми хрумне нещо, докато стигнем. Значи наистина може да излезе скъпо. Лицето на Техол светна. Прав си, би могло, наистина. Следователно, парите не са проблем. Точно така. Радвам се, че сме съгласни. Ти си чудесен слуга, Бък. Благодаря, господарю. Скоро спряха пред къщата с люспите и техол зяпна разюзданата вакханалия на гризачите по фасадата.